Стивън Р. Доналдсън. Увод към следва кръв. Превод от английски. Валерий Русинов. 2012. Стегнете се. Предстои ви да навлезете в странно натрапчивия свят на Малазан, просмуканото от магия творение на Стивън Ериксън. Ако продължите от тук нататък, животът ви като читател никога повече няма да е същият. Само след първите две части, лунните градини и дверите на скръбния дом, малазанска книга на мъртвите на Ериксън вече се превърна в онзи вид епичен наратив, който ни кара да молим за още. Поне определено има това въздействие върху мен, а знам, че не съм единственият. Всеки читател, с когото съм говорил, който се е запознал с Малазан, реагира по същия начин. След лунните градини бях гладен за още след дверите на скръбния дом, усещам, че се чудя дали творческото въображение на Стивън Ериксън изобщо има граници. Разбира се, разказаното в следва кръв не се случва точно в Малазан, тук Мелзан и не е точно сказание за мъртвите. Историята се разиграва на същата планета, където е разположена Малазанската империя. Има същите правила и същата богата сила като по-мащабното повествование на Ериксън. Но тук не управлява колебливата и не особено законна императрица на Малазан. Вместо нея, сред гробниците и уличките на печалния град, Мол властват по-мрачни сили. Същества отдавна много отдавна мъртви са проявили особен интерес към събитията в Мол. А убийствата, които се разиграват, са от такова естество, че карат груби войници и изтънчени магове да се усъмнят в собственото си здравомислие. Междувременно Емансипор Ризи маневрира по свой странен начин, за да избегне острия език на съпругата си събли. Принцеса Шарн отолява новооткрития си вкус към удоволствията на мъчението. А приятелят на господаря Бочален Корбал Броуч се стреми да си създаде син. Казвам, натрапчив, но признавам, че това не е точната дума. Опитвам се да намекна за обхват от характеристики, които имат едно общо качество държат читателя и не го пускат. Отчасти, разбира се, натрапчивостта възниква от сложността и наситеността на действието стават много неща и всички очевидно са важни. Но това е твърде опростен възглед за творчеството на Ериксън. Всички сме чели книги, които предлагат мигновено убийство и които все пак ни приспиват. На по-съществено ниво героите на Ериксън обикновено са доста привлекателни и изключително обсебващи. Това са хора, които не се предават и не вдигат ръце, хора, които не признават граници и не трепват пред опасности. И защото са привлекателни, и защото Ериксън ги прави живи, настървеното им вкопчване в делата, на които са се посветили, вкопчва и нас. Не е толкова лесно да се постигне, колкото може би изглежда. Проза, лишена от плам, пишност и въображение, не може да се надява да предаде настойчивостта на хората и съществата, населяващи Малазан. Но проза която е прекалено изпълнена със собствената си поетика, обикновено размътва повествованието, косвено отклонява вниманието от потребностите и емоциите на героите към риторичните дарби на автора. Натръпчивостта, с която блести Ериксън, изисква тънък баланс. Отчасти разказът му ни хваща, защото авторът проявява колебливост изключително рядко. И на още по-съществено ниво – Ах, как да обясня това? Натръпчивостта, с която ни завладява Ериксън, отчасти се поражда от усещането, толкова остро предавано към читателя, че измислицата му се развихря неодържимо, че въображението му е толкова пишно, толкова плодовито, че не може да бъде удържано в обичайните структури на обикновено повествование. Да го четеш е все едно да наблюдаваш как два грамадни локомотива набират мощ един срещу друг на един и същи коловоз. Ще откриете, че просто не можете да извърнете поглед от онова, което неизбежно ще се окаже зрелищна и отвратителна катастрофа. И все пак по някакъв начин, изумително, неизбежното не се случва. В последния миг към контролния пулт се вдига ръка, лост се избутва, стрелка се затваря и локомотивите профучават един по край друг на плашеща скорост. Изпълнени с сила и решимост и виждате го най-сетне под пълен контрол. След като сте наблюдавали известно време как избояват идеите на Ериксън, ще ви се стори почти ужасяващо да разберете, че той знае какво прави. Че цялото това необоздано изобилие всъщност се намества. Казвам странно натрапчив, защото не мога да измисля по-добро описание. Но да ви предупредя. Навлезете ли веднъж в този свят, ще ви е трудно да се измъкнете от него. Ако сте като мен, няма и да го искате. Стивън Р. Доналдсън 2002. Иван Ериксън. Следва кръв. Част едно от бочелейни Корбал Броуч. Камбаните кънтяха над печалния моло, ехтяха по кривите тесни улички и думтяха в ушите на ранобудниците, които редяха при стоките си по пазарните площади. Кънтяха и ехтяха по кълдарамите надолу към кейовете и над пенестите сиви вълни на залива. С железния си кънтеж ехтяха с гласа на истерията. Ужасният несекващ звук отекваше дълбоко в покритите с каменни плочи гробници, изгърбили улиците, наклонили къщите и задръстили уличките във всеки квартал на Мол. Гробници по-стари от самия печален град, всяка отдавна прокопана и разровена в безплодно търсене на плячка, всяка вече като дъмга, белек от древен мор. Екът на камбаните проникваше до пръснатите натрушени кости, положени в изкорубени дървета, през гнили кожи и каменни сечива и оръжия, през кост, бисери и скъпоценни накити, през свитите и съхнали тела на ловни псета, през коне с отсечени глави, положени в нозете на господаря, през черепи, продупчени от копия, от окото до тила. Камбаните отекваха сред мъртвите и разбуждаха сенките от вековечния им сън. Някои от тези страховити сенки се надигнаха в отговор на този зов и в тъмното, мигове преди разсъмване, се изправиха над плочи, Пръст и глинени чирепи и надушиха присъствието на... някого. На нещо. После се върнаха в тъмните си обиталища. А за онези, които ги видяха, за онези, които разбираха нещо от Сенки, връщането им приличаше по-скоро на бягство. На храмовия площад слънцето вече изпълзяваше над хълмовете изворите на спасението, фонтаните и каменните купели бяха препълнени с монети злато и сребро, проблясващи между пластовете мед. Около оградените с високи стени светилища на Бърн вече се събираха тълпи здрави и читави, дошли да умилостивят подминалата ги внезапна смърт и да благодарят на спящата богиня, която още спеше. Слуги току излизаха през страничната вратичка на храма на Качулатия, богатите ги пращаха да подкупят Бога на смърта, та да но се събудят за още ден живи и здрави в меките си легла. За монасите на кралицата на сънищата току-що от миналата нощ бе повод за скръп, скънтящия траурен вопъл на желязо, раздраното средношно лице на цивилизацията. Защото това лице имаше име и името беше убиец тъй че камбаните кънтяха, загръщаха като саван с тягостния си звук при станището на Мол, звук студен и жесток, от който никой не можеше да избяга. А в една уличка зад малко имение на долния търговски път един гадател на драконовата колода повръщаше закуската си от нарове. Хляб, сушени сливи и разводнено вино, заобиколен от псета, които търпеливо чакаха своето. Вратата зад Емансипор Ризи се затръшна и изтрака с разхлабеното си мандало, преди отново да се отпусне унило на протритите си кожени панти. Емансипор се взря в тесния му хлясал коридор. Вдясно, в нишата на височината на кръста му, гореше лоена свещ и очертаваше мокри петна, напукан гипс и малкия каменен алтар на сестра Солиал, затрупан с повехнали цветя. На отсрещната стена, на шест крачки от него, където коридорът се раздвояваше, висеше широк меч от черно желязо с кръстата, дръжка и бронзов ефес, най вероятно ръждясъл в зеленясалата си ножница. На бръчканото, спечено от слънцето лице на Емансипор повехна и натежа около очите, щом той впери поглед в оръжието на младостта си. Усети на гърба си всяка от 60-те си, може би дори 70 години. Жена му се беше смълчала в кухнята, чакаше да се нагрее мокрият пясък, Котлето от снощната каша и чиниите на дървеният изгях сигурно бяха до нея, още непочистени. Можеше да я види в ума си, неподвижна и грамадна, да чуе очестение плитък и все по-изнервен дъх. Ти ли си, Манси? Той се поколеба. Можеше да го направи. Още сега обратно навън и по улиците знаеше как да измерва дълбочините, знаеше възлите всички видове възли. Можеше да стои на клатещата се палуба. Можеше да напусне този проклет Цирей, наречен град, да напусне и нея и ревливите тъпи джеремета, които бяха натръскали. Можеше да. Избяга. Въздъхна и отговори. Да, скъпа. Гласът ти стана по-висок и писклив. Защо не си на работа? Той вдиша дълбоко. Вече съм. Замълча и довърши високо и ясно. Безработен. Какво каза? Безработен. Уволнен. Ти си уволнен. Некадърен, тъп и. Камбаните, кресна и той. Не чуваш ли камбаните? От кухнята последва мълчание, а след това се чу. Сестрите да носа милостиви. Идиот такъв. Защо не си търсиш работа? Намери си нова работа, ако мислиш, че можеш да мързелуваш тук и да гледаш как изхвърлят децата ни от училище. Емансипор въздъхна. Скъпата събли, винаги толкова практична. Тръгвам, скъпа. И гледай да се върнеш с работа. С добра работа бъдещето на децата ни. Той излезе, затръшна вратата и огледа улицата. Камбаните продължаваха да звънят. Въздухът се сгорещяваше, вонящ на нечистоти, в мирисани стриди, човешка и животинска пот. Събли за малко не беше продала душата си за грохналата стара къща зад него. Заради квартала по-скоро. Него ако питаха, вонеше не по-различно от всеки друг проклет квартал, в който бяха живели. Освен може би, че разнообразието на гниещите зеленчуци в канавките беше по-голямо. Мястото. Манси. Всичко е в по-добрата среда. Отсреща стърджи така, кача се суетеше пред дюкяна си, отключваше и кепенците и хвърляше любопитни погледи към него над гърбицата на гробната могила издула улицата между къщите им. Чула е всичко, той е прадля. Все едно. Събли ще свърши с котлето и чиниите за нула време. После ще излезе облещила очи и ще зацапа с галошите в локвите да лови съчувствие и какво ли още не. Истината беше, че трябваше да намери нова работа до края на този ден Иначе цялото уважение, което си беше спечелил през последните 6 месеца, щеше да изчезне по-бързо от пламъка на свещ в ураган. И онзи шибан прякорманси каръка щеше да се върне, старият призрак, който крачеше неотлъчно в сянката му и съседи като стържи така, каче щяха да правят знака зло да пази всеки път, щом пътищата им се пресекат. Нова работа. Само това беше важно сега. Нищо че някакъв луд дебнеше из града всяка нощ, откакто се обърна сезонът. Нищо, че всяка сутрин намираха ужасно усъкътени тела, граждани на печалния мол с безизразни очи, когато имаше очи и с лица, сгърчени и застинали в ужас и телата им. Всички и унези липсващи части. Емансипор потръпна. Нищо, че на господаря Балтро нямаше повече да му трябва кочияш. Освен изгърбения гробар и оплаквачите с белите лица и онова последно пътуване до ямата на предците му, за да зачеркне за винаги родословната си линия. Емансипор тръсна глава. Ако не беше ужасният промеждутък, почти завиждаше на търговеца за сетния му път. Поне ще донесе тишина. Не събли, разбира се, а камбаните, проклетите несекващи, пронизителни, натрапчиви камбани. Иди намари монаха на края на въжето и му изви врата, каза сержантът. Ефрейторът примига и помръдна притеснено под униформата на смъртния наряд, боядиса на синю и обшита с бронз ризница, кръгъл шлем с рачо опашка и тежки, подплатени с кожа раменни предпазители. Проклятие, момчето е плувнало в пот под цялата тази броня. Не успява много да впечатли зяпачите късият меч на колана му все още е запечатан с восък в ножницата, гуглата да го вземе дано. Хайде, момче! Вслуша се в отдалечаващите се стъпки на момчето и навъсено загледа отделението си, докато стягаха кордон около трупа и старата гробна яма, в която бе положен. Мъчеха се да задържат на разстояние зяпачите и уличните псета, разгонваха с ритници гълъбите и чайките – но иначе оставяха онова, което бе останало от мъртвия, да лежи в мир под парчето сламен покрив, което някой милостив минувач беше хвърлил отгоре му. Ясновидецът се дотътри от съседната уличка. Лицето му беше пепеляво. Кралският дворцов мак не излизаше често и сега коленете на белите му панталони издаваха интимна близост с мръсните мазни плочи на кълдарама. Гулт не хранаше особена почет към изнежени магове твърде отдалечени бяха от човешките неща, наивни и надорасли книжници. Офан наближаваше 60-те, но лицето му беше като на момченце. Алхимия в действие От чиста суета, несъмнено. Стул Офан подвикна гулт, щом засече с поглед воднистите очи на мъжа, свършил си изгадаенето, а... Безчувствено зададен въпрос. Но точно такива Гулт най-обичаше да задава. Пълничкият магиосник се приближи. Свърших да отвърна хрипливо и облиза синкавите си, си устни. Студено изкуство ще да е да четеш колодата по дирите на убиец. И. Не е демон, нито Секул, нито Джорлик. Човек е. Мъж. Сержант Гулт се намръщи и намести шлема си вълнената вътрешна обшивка беше ожулила челото му. Знаем. Последният уличен гадател ни го каза. И за това кралят ти дава кула в цитаделата си. За повета на краля ме доведе тук сопна се обидено стул офан. Аз съм дворцов, мак. Гаданията ми са от по. Поколеба се за момент. От по-бюрократично естество. Това грубо и кърваво убийство не ми е специалността, нали? Гул се намръщи още повече. Гадаеш по колодата, за да пресмяташ числа? Това е ново за мен, Мак. Не говори глупости. Имам предвид, че чародейството ми е на административна тема. Държавни дела и прочие. Стул Офан се огледа. Закръглените му рамене се изгърбиха и той потръпна, щом погледът му се спря на покритото тяло. Това! Това е най-мръсна магия работа на безумец! Чакай, прекъсна го Гулт. Убиецът е магиосник. Стул кимна и присви устни. Силен в некромантските изкуства и умее да прикрива дирията си. Дори плъховете не са видели нищо. Поне нищо, което да е останало в мозъците им. Плъховете. Четенето на умовете им се е превърнало в изкуство в мол при толкова алчни за плячка магиосници, които дресират проклетите същества и ги пращат под улиците, в старите гробници, да ровят между костите на народ, толкова отдавна измрял че е останал безименен в памета на града, тази мисъл до някъде го утеши. Имаше истина на този свят все пак, когато магове и плъхове се вгледат по-внимателно. И да благодарим на качулатия за ловците на плъхове, безстрашните копелета ще се изплюят в краката на вещер, та да дори тази плюнка да е последната им вода на земята. А гълъбите попита небрежно. Спят нощем отвърна стул и го погледна отвратено. Аз съм до тук. Плъховете, добре. Гълъбите поклати глава, изкашля се и се огледа за плювалник. Не намери такъв, естествено, и плюна на Както и да е, убиецът е развил апетит към благородници. Гулт и сумтя. Преувеличаваш, мак. Далечен братовчет на далечен братовчет. Среден търговец на платове без наследници. Не толкова. Кралят иска резултати. Стул Офан изгледа сержанта, като се опита да изрази презрение. Заложена е репутацията ти, Гулт. Репутацията. И смя се горчиво Гулт обърна гръб на мага и за миг престана да мисли за него. Репутацията Главата ми е на дравника, а сивият продължава да надава камъчетата си. Благородните фамилии са наплашени. Хапят с бръчканите нозе на краля, докато ги целуват раболепно. Единайсет нощи, единайсет жертви. Никакви свидетели. Целият град е в ужас. Трябва да намеря кучия син, трябва да го видя да се гърчи на шиповете на дворцовата порта. Магиосник, това е ново. Имам следа, най-после погледна покрития труп на търговеца. Мъртвите не говорят. Това трябваше да ми подскаже нещо. И уличните гадатели, толкова странно напрегнати и изнервени. Мак, достатъчно могъщ, за да накара средния практикуващ да мълчи. И още по-лошо, некромант, някой, който знае как да накара душите да замълчат или да ги отпрати при Гуглата, преди парата да е напуснала кръвта. Стул Офан се покашля и каза. Е, значи ще се видим утре сутринта. Гулт потрепери, но бързо се овладя. Той ще сгреши. Сигурен ли си, че е мъж. Отчасти. Очите на Гулт се впиха в мага и накараха Стулофан да отстъпи назад. Отчасти. Какво значи това? Ами, хеме, усещането е като за човек, макар че има нещо странно около него. Просто предположих, че се е постарал да го прикрие някои прости магии и прочи. Лошо направени. Как се връзва това с Мак, който може да накара душите да замълчат и да изтрие мозъците на плъхове? Стул Офан се намръщи. Ами, а, да, не се връзва много. Помисли повече над това, Мак нареди Гулт и макар да беше само сержант от градската стража, Офан реагира на заповедта му с бързо кимване. После попита. Какво да кажа на краля? Гулт пъх на палци в уражейния си колан. От години не беше вадил меча си, но сега сухота щеше да го направи, ако се отвореше повод. Огледа замислено тълпата, вълната от лица, напираща във все по-плътен кръг около стражите. Може да е всеки от тях. Хъхрещият просик с зяпналата уста. Онези два маловци на плъхове. Онази старица с всичките кукли на колана някаква вещица. Виждал съм я и преди, на всяка сцена на тези убийства и сега няма търпение да започне с следващата кукла, 11-тата. Разпитвах я май преди 6 сутрини. Но пък има достатъчно косми на брадичката, за да я сбъркат с мъж. Или може би онзи чужденец с тъмното лице. С броня под финото на метало, добре изработено оръжие на колана чужденец със сигурност, никой тук не използва едно острия тагани. Тъй, че би могъл да е всеки от тях, дошъл да огледа работата си на дневна светлина, дошъл да позлорадства над най-опитния страж в града в такива престъпления, кажи на негово величество, че вече имам списък на заподозрени. Стулофан издаде гърлен звук, което можеше да е израз на неверие. Гулт продължи сухо, и уведоми Крал Селжур, че намирам дворцовия му маг за доста полезен, въпреки че имам още много въпроси към него, поради което очаквам да посвети изцяло енергията си в отговор на питанията ми. Разбира се, отвърна Стулофан. На вашите заповеди, сержант и по повелята на краля. Обърна се рязко и се запъти към чакащата го карета. Сержантът въздъхна. Списък на заподозрени. Колко магове има в печалния мол? 100? 200? Колко са истинските таланти между тях? Колко идват и заминават от търговските кораби? Чужденец ли е убиецът или някой местен е станал лош? Във висшето общество може да се изровят неща, от които и най-спокойният ум може да се побърка или някой дух се е измъкнал на свобода, и спълзял е гаден и нещастен от някой разбита гробница. Някой строеш с дълбоки основи наскоро. Не е зле да се провери с изравнителите. Духове. Не е в стила им, макар че. Камбаните закънтяха дивашки, след което изведнъж секнаха. Гулце се намръщи, после си спомни за си към младия ефрейтор. Проклятие, онова хлапе да не би да ме разбра буквално. Димът от огнището изпълваше тясното, но общо взето празно предно помещение на вкусният изгях с на риба. Емансипор седеше на кръглата маса в дъното с криги и дали, които опразваха кана след кана, докато часовете се търкаляха към следобеда. Обичайната неприязан на Емансипор към двата пристанишни плъха стабилно намаляваше с всяко пълнене на халбата с пенлив Ейл. Беше започнал дори да следи разговори. Сължур винаги е бил бъзлив на трона, говореше дали и току почесваше издутата си, като буре гръд под оцапаното с сол кожено яке. Откакто джеките взеха стик и той се услуша да нахлуе. Сега имаме орда диваци от татък протока, а Сължур само мрънка празни закани намери една въшка и я вдигна пред очите си да я огледа, преди да я сдъвче. Диваци не е много точно възрази провлачено криги и потърка четината, на бола по изпъкналата му челюст. Малките му тъмни очи се присвиха. Сложна работа са тая орда, джхеките. Цял пантеон, тъпкан с духове, демони и разни такива а бойният главатар слуша старейшините за всичко, освен воденето на боя. Виж, той може да е нещо по-специално. При тоя негов успех, че то стик падна само за един ден и една нощ и гуглата само знае с каква магия разполага, но ако старейшините. Това го остави прекъсна го дали и махна с омазаната си ръка, все едно пъди мухи. Добре, че джхеките не могат да загребат право към подветрията. Чух, че подпалили галерите на стик, в пристаните има котова главото по умие не струва на бойния главатар, шапката му спера, значи уния е старейшини, нямат мозък, дори колкото морски таралеш. Само това казвам. Сължур е толкова бъзлив, че печалният мол може да стане лесна плячка. Благородниците сложиха бука и на града настоя криги. И на сължур с него. Нищо, че единствената му наследничка е разпасана и похотлива и е решила да спи всеки чистокръвен благородник в мол. А изречествата от тях също никаква файда, с всичките им приказки за Орис и разни такива глупости. Това е проблемът и не е само на печалния мол. Всеки град на света е така. Наследствени господарски фамилии и хленчещи жреци класически пример за разделена власт, дърлеща се над трохите на простия народ, а ние кретаме като мулета под Ярема. Крал с малко повече доблест ни трябва на нас. Това е и сумтя дали. Това казваха и в Корел, когато оня е надут капитан Лудия Хилд узурпира трона, ама много скоро взеха да не казват нищо, като измеряха всички. Изключението потвърждава правилото. Не и е в политиката да прощаваш. Двамата старци се изгледаха навъсено, а после дали сръга криги и заговори на Емансипор. Манси, пак ли работа си търсиш? Двамата хамали се ухилиха. Късмета на момчето май ти бяга с работодателите. Богинята да не дава скапаният глупак, да ти върти дълго тия номера не че си ненадежден. Разбира се. Крие ги се ухили още по-широко и оголи прогнилите си зъби. Може качулатия да те направи свой вестител. Мисли ли си за това? Случва се, знаеш. Малко гадатели плющят колодата напоследък, тъй че няма как да се разбере всъщност. Господарят на смъртта сам си ги избира, нали така, и нищо не можеш да направиш. Криги е прав. Да рече дали. Първият ти работодател как си отиде? Удавен в леглото си, чух. Дробовете пълни с вода и следа от ръка на устата. Дъхна гуглата, що за начин да пукне човек. Еман си пор и заби очи в халбата си. Сержант Гулт напипа истината Криги. Беше убийство. Луксор се беше забъркал в лоша игра с неподходящи хора. Гулт разкри убиеца много бързо и кучият син се беше закачил на куката му дни, преди да се изплъзне от кордата. Замълча и отпи в памет на проклетия луксор. Дали се наведе към Емансипор и кървясалите му очи блеснаха. Ами другият – Манси. Резачът каза, че сърцето му се било пръснало. Представяш ли си? А беше толкова млад, че можеше да ти е син. И толкова дебел, че можеше да обърне каретата, ако не седи в средата и зръмжа в отговоре Мансипор. Трябваше да го очаквам, нали? Аз го тиках вътре и го измъквах. Животът ти е какъвто си го направиш, казвам аз. Допи останалия ел в памет на горкия дебел септрил. А сега и Балтро търговец се рече Криги. Някой му изтръгнал червата, чух и езика, за да не могат разпитваните да накарат духа да проговори. Разправят, че личният мак на краля отишъл да души заедно с Гулт. Емансипор примига. Личният на краля. Сериозно. Дали го изгледа? Повдигнал вежди. Ама те хвана вече шубето, а... Балтру беше от кралската кръв. Крий ги потръпна. Какво са му направили между краката? Млъкни сопна се емансипор. Беше добър човек по-своему. Вятърът не става попътен, като плюеш в морето, не забравяй. Още по едно, попита дали, колкото да го успокои. Емансипор се намръщи. Откъде ги взимате всички тия пари, между другото? Дали се усмихна и зачувърка зъбите си изхвърляме труповете, обясни и се оригна. Никакви души, нали? Никакви следи, къде са седянали. дянали. Все едно изобщо не ги е имало. Тъй, че само месо, викат жреците. Никакви ритуали и почести, колкото и да е платило семейството предварително. Жреците не щат и да пипнат телата. Работата ни е да ги носим на брега до пълни криеги и штракна с зъби. Огояваме раците да са по-вкусни. Емансипор го зяпна. Ловите раците. И после ги продавате. Че защо не? Вкусът им не е по-различен. Нали? Три емола за фунт добре се оправяме. Това е ужасно. Работа като всяка друга рече дали. И ти пиеш от парите, Манси. Тъй да добави криги. Емансипор потърка лицето си. Беше започнало да изтръпва. Е, добре, де. Аз съм в траур. Ей, рече дали и се надигна. Видях една обява на площада. Някой си търси прислуга. Ако можеш да вървиш по права линия, що не идеш да я видиш? Чакай. Понечи да го спре криги, но дали го сръга с лакът в хълбука и продължи. Просто ти казвам. Тя твоята не обича да си без работа, нали? Не, че ти се бъркам, разбира се. Просто да помогна. На централния стълб. Аха. Дъх на гуглата. Да ме съжаляват тия двама продавачи на раци. Прислуга? А! Емансипор се намръщи. Карането на карети беше добра работа. Обичаше конете повече от хората. Но прислуга? Това означаваше по цял ден да се кланя и угодничи. Все пак. Сипи още по едно, в памет на Бълтру, и ще и да да погледна дали се ухили. Това е духът на А. Лицето му се изчерви. Нямах предвид на Бълтро, разбира се. Вървенето до рибарския площад му показа, че е прекалил сейла. Виждаше достатъчно прави линии, но не беше лесно да кара по тях. Целият свят кръжеше около него и щом примигнеше, умът му все едно пропадаше безкрайно в някакъв тъмен тунел и някъде в дълбините му чакаше събли, която все повтаряше, че щяла да го догони и през портата на гуглата, ако смъртта му я остави в дълг или други затруднения. Почти я чуваше там долу, как хока демоните. Изруга и се зарече да държи очите си отворени. Не мога да умре измърмори. Пък и е само от пиенето. Никакво умиране, никакво падане. Още не. Работа му трябва на човек, пари му трябват и имат говорности. Слънцето почти беше залязло и площадът се опразваше продавачите и карпачите на мрежи, затваряха сергиите си, а гълъби и чайки щъкаха на воля и с натрупаната през деня смет. Дори Емансипор, подпрян на една стена в края на площада, усещаше при пряността на продавачите на риба в мрака в печалния мол, дебнеше нов ужас и никой не беше склонен да се мотае навън в удължаващите се сенки. Зачуди се, защо не изпитва никакъв страх. Коражът от Ейла, несъмнено. А и това, че дирята на Качулатия вече толкова се бе доближила до жизнения му път, някак си го убеждаваше, че нищо зло няма да го сполети точно тази нощ. Разбира се, измърмори той, взема ли работата, всички залози отпадат. И ще си държа очите отворени, да, Войник от градската стража го загледа, как се заклатушка към стълба за обяви в центъра на площада, близо до фонтана на Беро. Емансипор му махна небрежно и му викна. Не ме е страх? Вестителят на гуглата. Това съм аз. Хе-хе. Намръщи се, щом войникът направи знака зло да пази и се отдръпна. Майтабе? бе, поясни Емансипор. Гуглата знае. В смисъл, кълна се в сестрите. Здраве и морси делят тавата ми. Такова де съдбата ми. Върни се бе, човек. Майтап беше. Замърмори под нос, огледа се и видя, че е останал сам. Жива душа не се мяркаше, всички се бяха разкарали необичайно бързо свираменей насочи вниманието си към зацапания с катран дървен стълб. Обявата беше на фина хартия, самотна и закована на височината на гърдите. Скъпа хартия и сумтя емансипор. Чудно, че е останала толкова с дълго. После видя защитния знак, смътно очертан смастило в долния десенъгъл. Не някое дребно проклятие, като пришки за семейството на глупака, посегнал да открадне обявата не дори нещо умерено гадно, като полова немощ или оплешивяване. Не, в кръгчето на знака имаше череп, вещо изрисуван. Дъх на Беру, прошепна Емансипор. Смърт. Тая проклета обява ще надживее самия стълб. Доближи се още, за да прочете написаното. Почеркът беше на професионален писар и добър при това. Ако беше трезвен, щеше да си направи някои изводи от всички тия подробности. Но както беше пиян, а знаеше, че е пиян, усилието да прецени по-внимателно му се стори твърде изморително. Знаеше, че е нехайство, но пред възможността да се върне при събли като безработен пройдоха, трябваше да рискува. Подпря се с ръка на стълба, наведе се и примижа. За щастие обявата беше кратка. Търси се прислужник. Пълно работно време. Включва пътуване. Заплатата ще се договори според опита. Обадете се в хана при злочестия. Злочестия. Наблизо е. А пътуване? Кълна се в качулката на качулатия. Това значи. Ами да, значи точно каквото значи в смисъл че. Ухили се щастливо. Пари за жената, а аз съм далече, далече. Училище за плъхчетата, а аз съм далече, далече. Хе-хе! Ръката му се изхлъзна от стълба и, когато се опомни, лежеше на кълдаръма, зяпнал безоблачното нощно небе. Носът го болеше, но поносимо. Надигна се и се огледа. Главата му се въртеше. Площадът беше празен, освен няколкото хлапета, които надничаха от една уличка, разочаровани, че се е събудил. Точно каквото си мислите, каза си Емансипор, докато се изправяше. Намирам си работа, ей сега. Залитна, после опипа палтото и бричовете си. Беше много тъмно, за да види в какво състояние са. Влажни, разбира се, но това можеше да се очаква при тежката тъкан на палтото с корави рамене и дълги впити ръкави с тесни маншети. А бе, те сигурно ще имат униформа из мармори. Дори може да ми е помярка. Злочестие. Натам. Вървенето сякаш отне цяла вечност, но най сетне видя табелата с плачещия мъж над входа на тесен 4-етажен хан. От фенера, окачен под табелата, се сипеше жълта светлина и огряваше портиера под прян на резбованата рамка на вратата. От кожения му колан висеше здрав кут и едната му месеста ръка се отпусна на оръжието, докато държеше потоко око приближаващия се емансипор. Разкарай се, старче изръмжа мъжът. Емансипор спря и леко залитна. Среща имам. Успя да се изправи и вирна брадичка. Не, тука нямаш. По обявата. Прислуга. Взимам работата. Мъжът се намръщи, вдигна ръка и се почеса над свасените вежди. Няма да е задълго, така като те гледам и както миришеш. Почеса се още веднъж и се ухили. Все едно, на време си дошъл. Трябва вече да са се събудили давай навътре и кажи на писаря, той ще те заведе. Точно това ще направя, благодаря. Портиерът отвори вратата и Емансипор пристъпи внимателно и успя да мине, без да се блъсне в касата. Спря, щом вратата се затвори зад него и примига на ярката светлина от няколкото свещи, наредени на рафтове, срещу окачалката тук имаше поклонник на Дърек, ако се съдеше по позлатената купа на рафта под свещите. Приближи се и надникна в купата. Беше пълна с гърчещи се бели черви, леко порозовели от кръвта на някое нещастно животно. Догади му се и той се подпря с ръце на стената. Пенливият горчив Ейл се надигна в гърлото му и след като наоколо нямаше нищо друго, той повърна в купата. Червиите се размърдаха и се загърчиха в пенестата кихлибарена жлъч, сякаш се давеха. Емансипор залитна, после избърса устата си и изтри ръката си в купата. Въздухът беше замайващ и натежал от стикски тамян, сладникъв като гнил плод достатъчно, за да прикрие вонята на повърнатото, надяваше се. Преглътна новия пристъп на гадене и вдиша няколко пъти. Да, чу се глас по-навътре в тъмното, вдясно от него. Емансипор присви очи към пристъпилия плахо на светлината гърба в мършав старец с оцапани от черно мастило пръсти. Щом го видя, писарят се сопна ядосано. Далк, оная волска чутора, да не си е изгубил ума. Вън, вън. Замаха с ръце, но спря, щом Емансипор му отвърна дръско. Дръжте се по-прилично, сър. Спрях само да поднеса дар на е, на есента. Аз съм прислужникът, мамоля. Дойдох точно както беше наредено. Заведете ме при работодателя ми и по-бързо. Преди да избълвам още един дар, да рек да ми прости дано, едно от друго по-драматични изражения заиграха по сбръчканото лице на писаря и завършиха си с изпълнен със страх поглед, докато черният връх на езика му пробягваше напред-назад по пресъхналите му устни. След тази вътрешна борба, която Емансипор гледаше с интерес, писарят изведнъж се усмихна. Ама самумен, а? Много разумно, сър. Потупа се с пръст по носа. Тъй Бърн знае, точно тъй бих дошъл да работя за тях двамата, не че мисля нещо лошо за тях, моля ви се. Но нали съм умник, казвам, и да съм в на пиене много добре си пасва на часа, сянката, хвърлена от тях двамата и всичко друго там с доброто и прилично поведение. А. Да ви кажа. Хвана Емансипор за ръка и го поведе към стълбището към стаите. Най-вероятно ще ви уволнят, след като това ви е първата нощ и прочие, но все пак. Те са на най-горния етаж най-добрите стаи в къщата, стига човек да няма нищо против прилепите под стрехите, а бас слагам, че за тях има като ром, тъйче. Изкачването, както и по-лекото усещане в стомаха, отрезвиха до някъде емансипор. Когато стигнаха до четвъртата площадка, тръгнаха по тесния коридор и спряха пред последната врата в дясно, той вече започваше да осъзнава, че дърдоренето на писаря колкото и объркващо да беше, му съобщава нещо странно за новите му работодатели. Нови! Какво? Наед ли съм вече? Не, нямам такъв спомен и се опита да помисли какво може да е то. Без успех. Сети се да прокара пръсти през прошарената си коса, докато хъхрещият писар драсна тихо по вратата. След малко разето се вдигна и вратата се отвори безшумно. Любезни сър, заговори при пряно писарят, навел глава, прислужникът ви е тук. Поклони се още по-низко и заотстъпва по коридора. Емансипор вдиша дълбоко, вдигна глава и срещна хладния поглед на мъжа пред себе си. По гръбнака му полазиха тръпки, що му сети тежеста на безжизнените сиви очи, но успя някак да не трепне и да не наведе глава, тъй че огледа мъжа, докато и него го оглеждаха. Светлите очи бяха хлътнали дълбоко в бялото като тебешир с кулесто лице, челото беше високо. Посивялата коса бе прибрана назад, дълга като на моряк и вързана на опашка, от квадратната брадичка стърчеше остра, прошарена с желязно сиво брада. Мъжът изглеждаше на около 40, бе облечен в дълъг обшит с кожа утринен халат, твърде топъл за печалния мол и беше сплел дългите си пръсти пред пояса си от копринен шнур. По пръстите му нямаше пръстени. Емансипор се покашля. Най-благородни сър, прогърмя гласът му. Твърде силно, по дяволите. Очите на мъжа леко се присвиха. С не толкова тържествен тон Емансипор добави. Аз съм Емансипор Ризи, способен слуга, кочияш, готвач. Ти си пиян, каза мъжът с акцент, какъвто Емансипор не беше чувал никога и носът ти е щупен, макар че, изглежда, кървенето е намаляло. Моите най-покорни извинения сър заоправдава се емансипор. За пиенето обвинявам скръпта. За носа обвинявам един дървен стълб или може би кълдърама. Скръп. Траур, сър, най ужасна лична трагедия. Колко жалко. Е, влизай тогава, Господин Ризи. Покоите заемаха една четвърт от последния етаж и бяха богато обзаведени с две големи легла с пилони и двете покрити с омачкан лен, писалище с чекмеджета и кожена поставка за писане с ниско столче пред него. Грозни фрески, вградени в ефтини панели, красяха стените. Вляво от писалището имаше голям гардероб с отворени врати и без нищо вътре. До него имаше вход към частна капалня, преградена с завеса от мека кожа, обшита с маниста. Четири очукани високи до гърдите пътни съндъка стояха по край едната стена. Само един беше отворен и се виждаха фини дрехи с чуждоземна кройка на железни окачалки. Никой друг нямаше в стаята, но присъствието на друга особа някак си се бе задържало. Единственото наистина странно нещо беше голямата колкото чиния сива плоча на по-близкото легло. Еман Сипор въздъхна и се обърна с ведра усмивка към мъжа, който стоеше спокойно до вратата. Вече бе пуснал резето. Висок е. По-лесно ще е да лъжа с поклоните. Имаш ли някакви препоръки, господин Ризи? О, да, разбира се. Емансипор се усети, че кима и се опита да спре, но не можа. Жена ми събли. 31 години. Имах предвид предишният и работодател. Умря. По-предишният тогава. Умря. Мъжът вдигна едната си тънка вежда. А преди него? Умря. Преди това бях кормчие на читавия търговски кораб «Морски скреш». 20 години карахме по кървавия проток до стик и обратно. Аха! И къде е този кораб? И капитанът му? На 60 клафтера под водата, край скалите на Ридри. Втората тънка вежда се присъедини към първата. Сериозна кариера, господин Ризи. Емансипор примига. Как го направи това с веждите? Да, сър. Чудесни хора бяха. Всичките. Ти, скърбиш ли нощем за тези загуби? Моля. О, не, сър. На другия ден, почитай ми, сър, само тогава. Горкият бълтро беше добър човек. Бълтро ли, Балтру търговеца. Не беше ли той последната жертва на онзи луд, дето дебне в нощта? Той беше. Аз, сър, бях последният човек, който го видя жив. Веждите на мъжа се вдигнаха още по-високо. В смисъл, освен убиеца, разбира се, добавя Мансипор. Разбира се, никога не съм имал оплаквания. Разбрах го, господин Ризи. Мъжът пусна ръцете си и махна седната към столчето при писалището. Моля, настани се, докато се постарая да опиша задълженията, очаквани от слугата ми. Емансипор отново се усмихна, после седна. Прочетох, че се включва пътуване. Притеснява ли те това, господин Ризи? Мъжът застана до едното легло, отново стиснал ръце пред четала си. Ни най-малко. Стимулиращо е, сър. След като морето вече затихна и кръвния данък го няма, ме е засърбяло за морски пръски, люшкаща се палуба, далечна шир, издигане и гмуркане, обръщане. Нещо не е наред ли, сър? Мъжът беше започнал да нервничи, бледото му лице стана почти сивкаво. Не, ни най-малко. Просто предпочитам да пътувам по суша. Разбирам, че можеш да четеш. Или най е някого. О, мога да чета, сър. Дарба имам за това. Мога на молски да чета и на тефтийски и на стикски от корабните книги, сър. Нашият лоцман, да ви каже, си падаше по медовината и... Можеш ли да пишеш на тези езици, господин Ризи? Да, сър. И четмото, и писмото ги знам. Чето аз и на Мелзански мога да чета. На Малазански? Не. Мелзански. Империята, знаете. Разбира се. Кажи ми, Имаш ли нещо против да работиш нощем и да спиш през деня? Разбирам, че си женен. Устройваме идеално, сър. Мъжът се намръщи и кимна. Добре тогава. Задълженията включват уреждането на досадните неща, свързани с нуждите по пътуването. Уреждане на превоз. Преговаряне с пристанишни власти, настаняване според целите ни грижи облеклото ни да е добре поддържано, ароматизирано и без гъдини и прочие. Вършил ли си такава работа, господин Ризи? Такава, че и по-лоша. Искам да кажа, такава, че и повече, сър. Мога също да ти маря и да подколавам коне, да кърпя сбруя, да шия, да чета карти. Да държа курса по звездите, да връзвам възли, да плета въжета. Да, да, много добре. Сега, колкото до заплащането. Емансипор се усмихна услужливо. Адски ефтин съм, сър. Адски ефтин. Мъжът въздъхна. С такива дарби. Глупости, господин Ризи подценяваш се. Значи, ще предложа годишен договор, като депозирам прилична сума при благонадежна финансова агенция, за да прехвърлят редовно средства до дума ти. Личните ти нужди ще се покриват безплатно, докато ни придружаваш. Годишната сума от 1200 сребърни суверена стандартно тегло приемлива ли е? Емансипор се облещи. Е! Ами! 1500. Съгласен. Да, разбира се. Определено, сър. Дъхна гуглата, това е повече, отколкото изкарва Бълтров смисъл, изкарваше къде подписвам договора, сър. Веднага ли започвам работата? Емансипор стана и зачака нетърпеливо. Мъжът се усмихна. Договор ли? Ако желаеш. За мен не е все едно. А, как ще ви наричам, сър? Сър? Казвам се Бочолайн Господарю ще е достатъчно. Разбира се, господарю. А, а, другият. Другият ли? Този, с когото пътувате, господарю. О! Бочелайн се обърна и погледът му се спря замислено върху плочета. Казва се Корбал Броуч. Много непретенциозен човек, може да се каже. Като слуга ще си подчине на мен и само на мен. Съмнявам се дали господарят Броуч изобщо предвижда да те използва за нещо. Усмихна се, но очите му бяха все така студени. Разбира се, може и да греша. Ще видим, нали? Значи, сега искам ядене, смесо, вкусно и тъмно вино, непрекалено сладко. Можеш да оставиш поръчката на писаря долу. Емансипор се поклони. Веднага, господарю. Гулт стоеше на върха на кулата на мъртвия се Карант и оглеждаше града, присвил очи, за да вижда по-добре през мръсния пушек, надвиснал почти неподвижно над покривите. Тишината долу странно контрастираше с тъмните облаци над главата му, които прииждаха и се влачиха към морето, толкова близо над него, че той инстинктивно се присви, подпря се на хлъзгавия обрасъл смъх парапет и зачака с боязан сигналните пръти с фенерите да се вдигнат. Беше зовът на сезона, когато небето сякаш издишеше и затискаше с дъха си града наред сезонът на злини, на мор и плъхове, привлечени на улиците от танцуващата луна. Кулата на мъртвия секарант беше на по-малко от 10 години, но вече запустяла и се знаеше, че е обитавана от духове. Гулт обаче не се страхуваше особено, след като самият той бе виновен за поддържането и подхранването на черните семена на ужасната мълва, връзваше се добре с новото предназначение, което бе намерил за мрачното каменно здание. От този почти централен наблюдателен пункт системата му от сигнални пръти можеше да се види в почти всеки район на печалния мол. В дните, когато империята Мелзан за първи път бе застрашила градовете държави на Тефт, най-вече на другия бряг, където имперският юмрук Греймейн беше стоварил нашественическата си армия и за малко не бе завладял целия остров, преди да го убият собствените му войници в дните на пушици и гневни ветрове, Секарант бе дошъл в печалния мол. Беше се провъзгласил за чародей, Договорил се беше с краля да помогне в обраната на града и беше вдигнал това здание като мачта за своята мощ. Това, което последва, беше объркано и си остана объркано, макар Гулт да знаеше повече подробности от мнозина. Секаран беше вдигнал мъртъвци които да му правят компания в тези мрачни пространства. И те или го бяха докарали до лудост, или направо го бяха убили се карант, се беше хвърлил или го бяха хвърлили от същите тези бойници, за да се пребие на каменната настилка долу. Известно време по улиците се носеха мрачни шеги за бързата кончина на висшия чародей. Тъй или иначе, също като мелзанците, чието присъствие на Тефт се задържа само в едно жалко затънтено пристанище на северо-западния бряг с половин полк и изтощени морски пехотинци, Секарант се беше провалил. Гулт използваше кулата вече от три години. Видял беше няколко духа, всички заклети да служат на един оживял труп, обитаващ основите на кулата, но освен тази оскъдна информация, не му бяха казали почти нищо и никога не го бяха заплашвали, а естеството на службата им на немрящия си остана загадка. Тък му Гулт ги беше помолил да стенат и да вият от време на време, за да държат на страна от кулата грабители и проучватели. Бяха се подчинили с науморна всеотдайност. Облаците натежаха, налети сякаш с кръв, Сержантът стоеше неподвижен и очакваше всеки момент нещо да закапе по лицето му. След малко долови до себе си присъствие, обърна се бавно и видя дух, зареян до да отвора в пода. Беше загърнат в окаяни дрипи, призрачните му ръце и крака бяха стегнати в тънки ивици корабно платно, връв и избеляла коприна единственото, което го задържаше на този смъртен свят. Черните хлътнали очи на бледото лице се бяха впили в сержанта. С внезапна тревога Гулт усети, че духът всеки момент щеше да се е хвърлил отзад към гърба му. Едно леко бутване и щях да полетя надолу. Разкрита, призрачната фигура се присви и измърмори недоволно. Доволен ли си от времето? Попита Гулт, докато се мъчеше да надвие тръпките мраз, които го полазиха. Въздух изхъхри духът. Да потуши звук и мирис. Да притъпи взора. Ала танцува невидим. Как така? Сред лабиринтите този въздух танцува ярък. Моят господар, немрящият сред немрящите, върховният властелин, онзи, що пробуди вси изнорени след вековечна дрямка, ала сега пръщи от ум моят господар, прочие, ме праща мен, покорния роб, смирение и следовател на социалните несправедливости, несправедливости, що траят несъмнено до ден днешен, мен, прочие, и идвам с предупреждение по негова повеля. Предупреждение. Това време от магия ли се захранва? Ловец дебне в мрака. Знам израмжа Гулт. Какво друго долавяш за него? Попита, без да очаква смислен отговор. Моят господар, милорд, немрящият сред. Твоят господар прекъсна Гогулт. Какво по-точно? Немрящите, върховен властелин, онзи, що? Стига с тия титли, пробуди си изнорени след. Да повикам ли екзорсист, призрако, ако не ме прекъсвахте толкова грубо, вече щях да съм свършил, сопна се призракът. Моят господар, прочие, няма никакво желание да е сред жертвите. Това е. Гулд се намръщи. Колко точно е гаден този убиец? Все едно, ти вече ми отговори, нали? В момента не мога да го спра, който и да е той. Ако реши да подгони господаря ти, ами, Мога само да му пожелая късмет. Забавно и сумтя призракът и бавно изчезна. Забавно! Духовете в тази кула са адски странни дори за духове. Все едно, мисли Гулт. Печалният мол е прочут с чародеите си, с ясновици и гадатели, свещерите си и старсачи на кладенци, пророци и прочие, но всичко това е дребна риба, никой никога не е твърдял, че Тефт е остров на висока цивилизация. Казват, че в Корел Демон Принц ръководи търговска компания, а в старите блатни градове в тресавищата на мрящите са обичайни като комарите. Добре, че не живея в Корел. За какво мислех? О, да, за подозрените. През следващия час не се случи нищо повече четвъртата камбана след полунощ удари и замлъкна. Все пак Гулт не се изненада, когато скоро след това три колебливи светлини се издигнаха с паническа бързина над тъмните сгради в един близък квартал. Дванайсетата. Няма край всяка нощ. Може би стул Офан беше прав. Сигналите се вдигаха от квартала Сименията, от измъченото обезкървено сърце на благородническото съсловие. Обърна се от забеца, пристъпи към капака и спря, щом тежките капки дъжд на челото пронизаха костите му със суеверен мраз. След миг се съвзе. Не е кръв. Само вода, нищо повече. Нищо повече дръпна ядосано дървената врата и бързо се шмугна надолу в тъмното. Призраците го придружиха с войчак додолу и този път Гулт знаеше, че смразяващите им стонове, кънтящи между каменните стени, нямат нищо общо с плашенето на кръци и авантюристи. Час преди разсъмване бочела нареди на Емансипор да му оправи леглото. От другия мъж Корбал Бруч нямаше и помен, което като че ли не притесняваше Бочелайн, който бе прекарал цялата нощ в драскане на магически знаци и символи върху каменната плоча. Часове и часове наред беше седял изгърбен над сивия камък. Гравираше и драскаше, мърмореше си под нос и сравняваше от половин дозина подвързани с кожа книги, всяка от които струваше годишна заплата само като хартия. Емансипор, с махмурлук и смъртно уморен, щъкаше из стаята, след като беше изхвърлил остатъците от вечерята и подреждаше доколкото можеше. Намери в пътния съндък на бочела им е изработена ризница от брънки черно желязо, с дълги ръкави и дълга до коленете. Намаза я с смазка от комплекта и закърпи една стара повреда с рязани и скъсани връзки. Бронята беше виждала битка, както и мъжът, който я притежаваше. И все пак, като го погледнаше човек, както Емансипор често правеше с крайчеца на окото си, беше трудно да се повярва, че бочилен изобщо е бил войник. Драскаше, мърмореше, примижаваше и от време на време плезеше език, докато се трудеше над плочата като художник или алхимик или магиосник. Скапано странен начин да си прекараш нощта, заключи Емансипор. Преглът на любопитството си, което все повече се смесваше с подозрение, че мъжът всъщност практикува тъмни изкуства. Колкото по-малко знаеш, толкова по-добре, винаги го казвам. Приключи с и я върна на мястото й. Докато наместваше подплатените отвътре рамене на тежката окачалка, забеляза дълга плоска кутия, поставена под окачалките за дрехи. Имаше резе, но иначе беше незаключена. Той я извади, като изпъшка от тежеста ѝ, и я постави на свободното легло. Хвърли поглед към ин да се увери, че господарят не му обръща внимание, след което дръпна резето на капака и го вдигна. Вътре имаше разглобен арбалет, 12 железни стрели и две метални плетени ръкавици, отворени над ланта и върховете на пръстите. Умът му бързо го отнесе към младостта му на бойното поле, което щеше да се помни в легендата като скръпта на Есбанор, където опърпаното опълчение на Тефт преди всеки град да си намери крал беше отблъснало нашественическа армия от Корел. Сред легионите на Корел имаше войници, които носеха мелзански оръжия всяко изработено превъзходно и по-мощно от всичко местно. Това оръжие беше такова, направено от майстор Ковач, изцяло от закалено желязо, може би дори прочутата да аворианска стомана. Дори ложата беше метална. Дъх на гуглата прошепна емансипор, докато пръстите му опипваха частите. Внимавай с върховете, каза Бочелайн зад гърба му. Убиват при допир, ако се пусне кръв. Емансипор дръпна ръката си. Отрова ли? За убиец ли ме мислиш, господин Ризи? Емансипор се обърна и срещна на смешливия му поглед. В живота си, рече Бочелайн, съм бил много неща. Но отровител не е между тях. Просто е вложено във върховете. Вие сте заклинател. Устните на Бочелайн се кривнаха в усмивка. Много хора се наричат така. Кланяш ли се на някой бог, господин Ризи? Жена ми се кланя. Имам предвид, моли се на няколко, господарю. А ти? Еман си пор свира мене. Вярващите също умират, нали? Карамфиловото масло за асцендент само отвоява погребалните разходи, доколкото схващам и толкова. Е, Молил съм се трескаво веднъж, може би това ми спаси кожата, но може и да е склонността ми да се измъквам от сянката на качолатия, поне за сега. Погледът на Бочелен леко омекна. За сега, повтори той, сякаш в думите имаше нещо дълбоко. После плесна слугата си по рамото и се върна при писалището си. Дълъг живот е твоят, господин Ризи. Не виждам сянка на сянката, а лицето на смъртта ти е далечно. Лицето ли? Еман си близа устни. Изведнъж бяха необичайно пресъхнали. Ви, а, видяхте ми на смъртта ми. Доколкото може някой отвърна бочелайн. Някои бола не се разкъсват лесно. Но мисля, че хванах колкото ми трябваше. Замълча, после добави. Все пак оръжието няма нужда от почистване. Можеш да го върнеш в съндъка. Не просто заклинател, значи. Омърсен от гуглата ровещ в смъртта некромант. Проклета да си, събли, какви неща правя заради теб. Затвори капака и сложи резето. Господарю! Меме! Бочилайн отново се беше улисал над плочата си. Лицето ми в смъртта, Наистина ли го видяхте? Образа ти. Да, нали ти казах. Беше ли? Беше ли ме страх? Не. Изненадващо. Изглежда, умираш със смях. Умираш със смях, мърмореше Емансипор, докато залиташе по празните тъмни улици и в ума му се рееше стопленото от събли легло. Това сигурно е някоя проклета лъжа, освен ако не се махна колкото се може по-далече от този търговец на смърт. Кралице на сънищата, в каква каша се забърках? Късметът на момчето е, определено, не на дамата. Бутането е, не дърпането. Бях пиян твърде пиян, за да го надуша, а след това вече беше късно. И смъртта ми даже видя. Държи ме! Не мога да се махна. Ще прати нещо по диреми върколак, таласъм или някое друго проклето привидение, ще ми изтръгне сърцето, а събли ще кълне оцапаните с кръв чершав и долу при бъркалото и всичката луга, която ще трябва да купи, и това ще е проклятие на името ми, а аз ще съм мъртъв и стинал и хайванчетата ще се бият за бутушите ми, спря и изпъшка, когато се блъсна в някакъв мъж, чието тяло му се стори плътно като бала кожи и който след като емансипор отстъпи боязливо назад беше едър колкото полукръвен трел. Извинявам се, сър измърмори емансипор и наведе глава. Мъжът вдигна облечената си в черна ризница ръка, която завършваше с плоска, бяла и мека деликатна почти длан. Емансипор направи нова стъпка назад, щом въздухът между тях сякаш изпращя и нещо го блъсна силно в корема. После дланта потръпна, Пръстите изпърхаха и ръката бавно се отпусна. Изпод качулката на странника излезе тих кикот. Мила съдба, той е дамгосън за мен, каза непознатият, стънак треперлив глас. Казах извинете, сър, повтори Емансипор. Осъзна, че се намира в квартала на именията, след като бе избрал най-краткия маршрут между злочестия и дома си. Адски глупаво при всичките жадни за кръв частни стражи патрулиращи из благородническия квартал и решени да спипат лудия убийц и да вземат обещаните за това награди. Ако благоволите да ме пуснете да мина, сър рече Емансипор и пристъпи да го заобиколи. Никой друг нямаше наоколо, а до разсъмване все още имаше четвърт камбана. Странникът се изкиска отново. И то каква дъмга? Спасителна. Усети студа, а Адски странен акцент, нощта си е съвсем топла, измърмори Емансипор и бързо го заобиколи. Непознатият не го спря, но той усещаше студените му очи в гърба си, докато крачеше по улицата. Малко след това си изненада видя загърната в наметало фигура, забързана по другия тротуар, дребна и женствена. След това отново се сепна от преминаването на мъж в броня, която шумолеше и тихо подрънкваше след жената. Вестител на гуглата. Слънцето още не е изгряло. Изведнъж се почувства много уморен. Някъде напред ставаше нещо. Видя светлини на фенери, човикове, след това женски писък. Поколеба се за миг, след което реши да заобиколи суматохата и да се върне на по-познат терен почувства се лепка в поддрехите си, сякаш се беше допрял до нещо. Нещо неприятно. После се овладя. По-добре да свиквам с това, работенето нощем ми прочие. Все едно, бях в пълна безопасност, никакъв шанс да се смея тази проклета нощ със сигурност. Кървава работа измърмори пребледнелият страж и избърса уста с на ръката си. Гулт кимна беше най-лошото от всичко до сега. Младият лорд Санхум, девети поред в родословната линия на трона, беше изкормен вътрешностите му, бяха попилени и отцапали уличката. И никой не беше чул нито звук. Сержантът беше дошъл на местопроизшествието по-малко от четвърт камбана, след като двама патрулни стражи се бяха натъкнали на него. Трупът и червата още не бяха изтинали. Гулт беше пуснал кучетата след отърсачи. Беше изпратил ефрейтора си до двореца с две съобщения, едното за краля и другото с много по-твърди думи до мага Стулофан. С изключение на отделението му и един подплашен кон, все още впрегнат в обърнатата карета на Лордсън. Обърната. Дъхна гуглата, на мястото на убийството имаше само още едно лице и присъствието му дълбоко безпокоеше Гулт. Най-сетне извърна погледа си от каретата, за да погледне жената. Принцеса Шарн. Единственото дете на крал Селжур. Наследничката му, и ако се вярва на слуховете, доста тъмна личност. Въпреки, че щеше да си има неприятности, Гулт беше настоял да задържат височайшата особа. В края на крайщата тъкмо нейният писък беше привлякал патрула и въпросът какво търси принцесата из града много след четвъртата нощна камбана, без никаква охрана. Без придворната и слугиня дори трябваше да получи отговор. Гулт присви очи към принцесата. Беше загърната в широко на метало и лицето й се криеше в сенките на качулката беше възвърнала самообладанието си с притеснителна лекота. Навъсен, Гулт се приближи до нея. Кимна на двамата стражи и те се отдръпнаха. Ваше височество заговори Гулт, спокойствието ви е впечатляващ пример за кралска кръв. Възхитен съм, честно. Тя прие комплимента му с леко кимване. Гулт потърка брадичка и извърна за миг очи, след което отново я погледна с напрегнато професионално изражение. Също така съм облегчен, защото това означава, че мога да ви разпитам тук и веднага, докато паметта ви още е свежа и незамъглена. Вие сте нахален отвърна с небрежен, отекчен тон принцесата. Той не се стресна. Знае се, че двамата с лорд Санхум имахте тайна връзка. Само, че този път или вие сте закъснели, или той е дошъл по-рано. Тъй, че за вас е дръпването на богинята. За момчето бутването на Бога. Мога да си представя облегчението ви, принцесо, да не говорим за това на баща ви, който вече трябва да е надлежно уведомен. Замълча, щом чу как тя бързо си поедах. Тъй, че трябва да знам какво точно видяхте при идването си. Видяхте ли някой друг? Чухте ли нещо? Помирисахте ли нещо? Не отвърна тя. Хуми беше. Беше вече. А, така. И махна с ръка към уличката зад гулт, където беше трупът. Хуми. Лорд Сан Хум, имам предвид. Кажете ми, принцесо, къде е слугинята ви? Не мога да повярвам, че бихте дошли тук съвсем сама. Все някоя слугиня трябва да ви е била посредничка, очевидно, дори само за да носи любовните бележки. Как смеете? Спестете си това за страхливите си слуги, сряза я Гулт. Отговорете ми. Не му отговаряйте, разпореди се глас зад сержанта. Гулт се обърна и видя мага Стулофан. Вече се съмваше и пристигането на дебелия мъж странно бе придружено от първата птича песен за деня. Ваше височество каза стул и се поклони. Баща ви, кралят, желая да ви види веднага. Можете да вземете каретата ми. Хвърли рязък поглед към Гулт. Сержантът, вярвам, е приключил с вас. Двамата мъже се отдръпнаха, щом принцеса Шарн забърза към каретата. Щом вратата се затвори и кочияшът плесна с къмшика да подкара конете, Гулт се нахвърли върху мага. Значи, разбирам, че лорд Сънхум не беше най-подходящият да се въргаля в леглото с скъпата принцеса и мога да си представя, че Сължур иска да зарови всякаква височайша намеса в случилото се тук, но ако още веднъж попречиш на разследването ми, Офан – ще хвърля каквото е останало от теб на раците. Разбрано. Магът почервеня, а после пребледня и заломоти. Заповедта на краля – Гулт. Дори и него да бях заварил да стои тук над обезобразения труп на момчето, нямаше да съм по-малко пряк в разпита си. Кралят е само човек, страхът му е нищо в сравнение с страха на града. И можеш да му кажеш, че ако иска да остане нещо за управляване – най-добре да стои на страна от пътя ми и да ме остави да си върша работата. Богове, човече, не можеш ли да усетиш паниката? Мога. Кълна се в кръвта на Бърн, усещам я и още как. Гулц грабчи стул, офан за общитото сърма на метало и го задърпа към уличката. Погледни хубаво, чародейцо. Това е направено в пълна тишина, нито едно от именията от двете страни не се е събудило, дори кучетата пазачи не са се разлаяли. Кажи ми, какво е направило това? Пусна на металото на офан и отстъпи назад. Въздухът около мага стана леден, докато хвърляше припряно низ от магии. Заклинание за тишина, сержант изхриптя той. Младежът е пищял, и още как? Богове, колко е крещял. А самият въздух е бил затворен, огънат в себе си. Висше магия, гулт, най-висшата. Никаква миризма не е могла да се измъкне, за да я усетят кучетата от татък тези стени. А каретата? Изглежда все едно е блъсната от побеснял бик. Разчети мозъка на коня по дяволите. Стул Офан се затътри към разтрепераното, плувнало в пяна животно. Штом протегна ръка, конят се дръпна, подбели очи и ушите му се изпънаха назад. Магът изруга и каза. Полудял е. Сърцето му бие, но не може да върви. Ще умре до час. Но какво е видял? Какъв образ е останал зад очите му? Залечено е отвърна стулофан. Истрито. Чуха чаткане на подковани копита по калдарама и се обърнаха. Появи се конник в броня и дръско подкара белия си жребец по край стражите. Гуглата да ме вземе, какъв смисъл да имам кордон стражи? Помисли Гулт. Новодошлият носеше общито с бяла кожа на метало, лъскав бял железен шлем и сребърна ризница. Дръжката на широкия му меч като чили бе изработена от опал. Гулт изруга тихо, после подвикна на ездача. Какво ви води насам, смъртен меч? Мъжът дръпна юздите, смъкна шлема си и се видя тясно, нашарено с белези лице и близо разположени черни очи. Очите се обърнаха към огрение от фенерите труп в уличката. Най-мръсното деяние изхриптя мъжът стънък на късан глас. Разправяха, че камана убиец на Д. Да рек за малко щяла да разпори гърлото му преди десетина години, но Тулгорд Вайс, смъртен меч на сестрите, беше оцелял, а убиецът не. Това не е религиозен проблем, каза Гулт. Въпреки че ви благодаря за клетвата да бродите по улиците нощем, докато обиецът не бъде намерен. Намерен ли, сър? Насечен на късове, това съм се заклел. И какво знаете вие, циничен навернико, за проблемите на вярата? Не надушвате ли вонята на качулатия в това? Вие, мак, можете ли да отречете истинността на думите ми? Стул Офан вдигна рамене. Некромант съвсем сигурно, смъртен меч, но това не означава задължително поклонник на Бога на смъртта. Всъщност, жречеството отхвърля некромантията. В края на краищата тези тъмни изкуства са атака срещу лабиринта на смърта и това отхвърляне е просто политическо удобство. Вие сте безгръбначен хленчещ глупак, Офан. Аз съм кръстосвал меч свестител на Гуглата или забравихте? Гулд забеляза, че при тези думи един от стражите му потръпна. Тулгорд Вайс каза сержантът. Смъртта не е целта тук и никога не е била. Какво искате да кажете, сър? Това, че убийцът. Събира. Събира. Да. Части. Части. Органи, за да сме по-точни. Смятани общо взето за жизнено важни. Смъртен меч така че вземането им води до смърт. Схващате ли разликата? Не ме занимавайте с глупости, сър отсече Тулгурт Вайс. Щом са нужни само органи, защо е тогава унищожението на души? Гулд се обърна към мага. Унищожение ли? Стулофан. Магът сви притеснено рамене. Или кражба, сержант, което, разбира се, е по-трудно. Но защо да се крадат души, след като унищожението им по-лесно обслужва целта да ти попречи да ги разпиташ? Не знам. Тулгорд Вайс се намести на седлото и ръката му в тежката ръкавица се отпусна на дръжката на меча му. Не ми пречете, сърказа на Гулт. Острието ми ще въздаде полагащата се справедливост. По-добре е лудят да се гърчи на куките, отвърна Гулт освен ако не се чувствате годен да отолите жаждата за кръв на града. Това осмири смъртния меч, макар и за кратко. Деянието ми ще ги удовлетвори, сър. Няма да е достатъчно смъртен меч. Още по-добре ще е, ако го провлачим по всички улици, но това не зависи от мен. Тъй или иначе добави гулт и пристъпи напред, най-добре ще е да стоите на страна от пътя ми. Намесите ли ми се още веднъж, ще е на ваш риск смъртен меч. Тулгорд Вайс почти беше извадил оръжието си преди Стул Офан да скочи към него и да задържи ръката му. Тулгорд, необмислено е, изхленчи магът. Дръпни си немощната ръка, Свиньо, Огледайте се, сър. Моля ви, Смъртният меч се озърна. След което бавно хлъзна меча обратно в ножницата. Явно, за разлика от Стул Офан, не беше чул и штракването на шестър балета, но оръжията вече бяха насочени към него и израженията на стражите на Гулт не оставяха никакво съмнение за намерението им. Сержантът се покашля. Това е 12-та нощ поред. Смъртен меч. Обеден съм, станало е вече много лично за хората ми искаме убиеца и ще го имаме. Тъй, че отново ви казвам, стойте на страна от пътя ми, сър. Не искам да обидя нито вас, нито че стани, но извадите ли отново оръжието си, ще паднете като краставо куче. Тулгорд Вайс изрита стул офан на страна и обърна коня си. Подигравате се на боговете, сър, и за това душата ви ще плати пришпори жребеца си и препусна. Мигът приключи с внезапното рухване на коня в пряга, последвано от тежкото изплющяване на тетиви. Гулт потръпна, щом шесте метални остриета се забиха в плата на коня. Проклятие, пръстите ги сърбяха, обърна се и изгледа кисело хората си. Стул Офанди използва мига, за да оправи дрехата си. После каза, без да вдига глава, Убиецът е чужденец, сержант. Никой в печалния мол не е от такова високо ниво на некромантия, включително и аз. Гулд благодари с Ще докладвам на краля, че сте стеснили списъка си на заподозрени, сержант, каза магиосникът. И ще добавя личното си мнение, че ако оставим на страна на месата, сте близо до плячката си. Дано да си прав, отвърна Гулт с искрено съмнение. Което явно изненада стул. Офан. Гулт изчака магът да си тръгне, след което привика един от бойците си и го придърпа на страна. Огледа мълчаливо лицето му. Вестителят на смърт е прекусил пътя ти, а Сър: видях как реагира на думите на Вайс. Разбира се, той имаше предвид нещо друго, след като го претендира от 20 години. Но какво чути в думите му? Суеверие, сержант. Един пиян старец тази вечер, долу в пристанишния квартал, сам се нарече така. Това е. Нищо не беше всъщност. Какво правеше този старец? Четеше една обява на рибарския площад. Още е там, пазена с магия, както чух. Нищо особено в нея значи. Както боговете отредят, сър. Гулт присви очи, после и сумтя. Добре. Щом докладвам на краля, ще идем да я видим тази обява. Да, сър. В този момент се върна кучкарят с кучетата си и докладва пълна каша. Според дърпането им хванаха дирята на жена или на мъж, или на жена и мъж, или на нещо друго. Имаше и нещо като сол и смазка за меч, така поне подскачаха кучетата. Гулто гледаше сте кучета, бяха увесили глави и изплезили язици. Тия дири. Докъде водеха? Изтървахме ги долу при кейовете имаше миди и риба, с които да се оправим, нали? Или дирите бяха омагиосани. Дечицата ми тука скочиха всички на един чувал гнила риба. Необичайно за тях, ама много. Ако съдя по миризмата, не само те са скочили на чувала в мириса на риба. Кучкарят се намръщи. Помислихме, че може да е по-добре да скрием нашата миризма. Сър, Гулт се доближи до мъжа, потръпна и бързо отстъпи назад. Гуглата да ме вземе, наистина не само кучетата са се отъркаляли в рибата. Зяпна кучкаря. Мъжът извърна очи, облиза устни и се прозя. Гласът на събли оттекна към кухнята. Гълъби! Гнездят над главите ни, под стрехите, в улуците, защо не направи нищичко, емансипор. А сега сега. О, Сулиел да не дава дано. Глас, който проникваше във всяко кътче на къщата. Глас, от който нямаше къде да избяга. Поне от дома. Но скоро измърмори Емансипор. Знаеше, че е махмурлия от многото пиене предната нощ. Знаеше, че не е честен към горката си жена. Знаеше всички тези неща но не можеше да спре тъмния порой на мислите си. Замълча и огледа в калаеното огледало с бръчканото си лице, преди отново да опре браснача до бузата си. Хлапетата връщяха в таванската стая, чешеха се толкова силно, че можеше да чуе всяко изтъргване на мръсните им ногти по кожата. Бяха ги върнали в къщи и двамата с краста. Майка им беше. Съкрушена. Щеше да трябва алхимик голям разход, но бедата беше станала. Вонящата кожна плесен, която бе проклятието за псета и долни улични гаменчета, беше нахлула в дома им, омърсила беше положението им, престижа им подиграла се беше с гордостта им. Дори пълна купа златни монети в храма на Солиел не можеше да премахне бедствието, а за събли причината беше ясна. Гълъбите, Емансипор искам да ги махнеш. Чули ме? Беше си в съвсем добро настроение сутринта, едва скриваше изумлението си, че е намерил толкова бързо работа и още по-лошо успяваше да прикрие алчния блясък в очите си, когато й обясни финансовите оговорки, които бе направил. А за награда за всичко това сега се канеше да му тикне метлата в ръцете и да го избута навън в калния затрупан със смет двор, за да се разправя с гълъбите поне да го беше оставила да поспи още час, преди да зареве от ужас при позорното връщане на децата от учителя. Можеха да си позволят алхимик вече. Можеха дори да си позволят да се преместят по-близо до училището, в по-хубав квартал, пълен с прилични хора, липсвали до сега в нещастния живот на събли. Каза си, че не бива да е толкова зъл в края на краищата, тя беше стояла до него през всички тези години. Като планина. И си беше имала своето минало, тъмно, мръсно и зацапано с кръв. И беше изтрадала доста, макар и не чак толкова, че да не роди двамата ревлювци през годините, докато той беше повече по морето. Емансипор свърши с бръсненето и се намръщи. Това винаги го беше глождило отвътре, особено след като нито едно от двете деца не приличаше много на него. Но той беше дал своя дял в отглеждането им, тъй че в известен смисъл беше все едно. Презрението им към него беше истинското и достатъчно убедително доказателство за бащинството му, каквато и кръв да беше замесена. Изми засъхналата пяна от лицето си. Може би тази нощ щеше да срещне другия мъж, загадъчния Корбал Броуч. И новата му униформа щеше да е скроена, и пътният му комплект събран. Искам да сложиш капаните, Емансипор, преди да си тръгнал. Чули ме? Да, скъпа. Ще се отбиеш ли при алхимика? Той се надигна от столчето и посегна към пилона на леглото за палтото си. Кой? Насърми ли? Или Тралп младши? Тралп, разбира се, тъпак та такъв още два сребърника към цената значи. Вече почва да се устройва добре с новото положение. И служи капаните. Вестителят на гуглата да ги навести да но тия гълъби. Емансипор се намръщи. Вестителят на гуглата. Нещо. Вчера. Поклати глава и свира мене. Проклетата бира измърмори милата събли. Планината, която бучи, но скоро, много скоро. Кралят му беше показал страха си. Преди време това щеше да е осъдило гулт на ножа на убиеца. Но Сължур вече беше стар, по-стар от годините си. След като конкубинките бяха изгонени, негово величество беше превърнал в своя любовница малодушната боязан. Дебелокожите съветници на краля с змийските очи си бяха останали, разбира се, но дори те не бяха присъствали при доклада на Гулт. Все пак, ако надушиха. Кралят беше издал страха си не просто от убиеца в града, но от тъмната буря, назряваща в стик и от тътена, идещ от Корелския пакт на юг. Кралят се беше раздрънкал. И сега Гулт знаеше за скъпата принцеса Шарм повече, отколкото държеше да знае. Отърси се от мрачните мисли и закрачи надолу по тясната лъкатошеща и изгърбена от гробници улица на злините на път към Рибарския площад. Сумрак беше загърнал печалния мол във всяко отношение. Все едно беше си изпълнил дълга, като докладва на крал Селжур. Получил беше очакваните нареждания да потуши слуховете, че е замесена кралска особа. За бащата на лорд Санхум, доста влиятелен земевладелец, се бяха погрижили с ковчеже златни монети и обещания. Несъмнено, а Гулд се беше върнал на стихналите и настръхнали градски улици. Беше оставил Ефрейтора на пост при стълба за обяви, въпреки че със смъртната защита едва ли някой щеше да посегне да открадне обявата. Гулт беше принуден да изчака за аудиенцията си със Сължур почти целия ден и слънцето вече се беше смъкнало ниско над залива. Новината за убийството на благородническия син беше подсилила страха, загърнал града като плащаница. Диокеаните вече се затваряха, улиците се опразваха, защото тази нощ навън щяха да дебнат на ети убийци сенчести продължения на благородническия гняв, за да развихрят безразборна мъст. Тази нощ всеки, оказал се достатъчно глупав да остане на улиците без сериозна причина или въоръжено до зъби отделение охрана. Най-вероятно щеше да се окаже с попилени черва, ако не и по-лошо. Ефрейторът, застанал изнервен с ръка на късия меч, беше единственият останал на площада, освен едно драгливо псе, проскубаната врана, кацнала на стълба и няколкото чайки, които се биеха за нещо в каналния изкуп. От към морето повяваше бриз, Съвсем малко по-прохладен от знойния задух в града. Гулт избърса пота от горната си устна и закрачи към Ефрейтура. Нещо интересно, момче. Младежът поклати глава. Не, сър. Тук съм от цял ден, сър. Съжалявам, задържах се в кралския дворец. Уморен ли си? Да, сър. Добре, да почваме. Запомни ли адреса от обявата? Да, сър. И чух от един ловец на плъхове, че били двама чужденци, дошли са на мъгливия тездач. Казвай. Ефрейторът пристъпи неловко на място. А, ами, мъгливия тездач е тръгнал от корел, след като е разтоварил малко желязо, и е отплувал за меяр тази сутрин. А, и чужденците са си наели слуга. Слуга ли? Да, сър. И слугата е кочияшът на бълтро-търговеца. Сър, Гулт се намръщи. Добре, момче. Да тръгваме. Да, сър. Ханът при злочестия не е далече. Портиерът Далк се ухили свойски на гулт. Изобщо не съм изненадан, че идвате, сержант, ама изобщо. Дошли сте да видите Облар, нали? Само, че той се пенсионира. Не заема пари повече, поне доколкото знам, и... Имате двама гости прекъсна Гугулт. Го Чужденци. О, да, да. Странни хора. Какво им е странното? Портиерът се намръщи и се почеса по главата. Ами? Странни са си. Единият изобщо не излиза. А другият? И той не излиза често, а сега хич, след като си намериха слуга. А, и никой не идва при тях. И ядат в стаята си също тъй. Значи и двамата в момента са вътре. Да, сър. Сержантът остави Ефрейто разпортиера и влезе в злочестия. Моментално се натъкна на съдържателя на странно приемницата, който се приближи с купа за жертвени дарове и кърпа в ръце. Бързо остави купата на един рафт и затъкна кърпата в колана си. Гвардеец, с какво мога да ви помогна? Гулт загледа дългите, зацапани с черно пръсти на мъжа започнаха да тъкат нервна шарка, докато се свиваха и разтваряха пред корема му. Ти беше облър, нали? Раздаваме го честно напоследък, така ли? Мъжът пребледня. О, да, гвардеец. От години. Въртя това заведение, видите ли, и се занимавам с писарство като страничен доход вече съм почтен човек. Сър. Уважавам закона и прочие, Сър. Очите на Облър зашариха настрани. Искам да говоря с двамата ти гости чужденци, Облър. О. Ами да ги повикам тогас. Ще дойда с тебе. О. Ами, добре, заповядайте, сър. Изкачиха се по тясното заслано стеже килим стълбище и закрачиха по коридора. Облар почука на вратата. Отвътре се чу мъжки глас. Какво има, Облар? Писарят се наведе към гулт и прошепна. Това е Ризи. Прислужникът. После извика. Офицер от градската стража иска да говори с господарите ти, Ризи. Отвори. Гулт го изгледа ядосано и сумтя. Следващия път просто кажи да отворят. Отвътре се чу тих разговор и той вдигна ръка да почука по-силно, но вратата изведнъж се отвори и слугата бързо се изсули в коридора, след което я затръшна. Щом позна сержанта, Емансипор се облещи. Емансипор ризи, каза Гулт. Разпитвахте няма и преди два дни, а ето, че те заварвам тук. Странно, нали? Човек има нужда от работа и ризи. Нищо друго няма тук. Казах ли, че има? Казахте, странно, но няма нищо странно, освен, че вие идвате тук. Хеме, прав е кучият му син. Искам да говоря с господарите ти. Можеш да ме представиш или каквото там иска да направиш. А, вижте, сержант. Господарят ми съжалява, но не приема гости тази вечер, защото е в критичен момент в изследванията си. Не съм тук като гост, старче. Или ме представи, или се разкарай. Ще говоря с тях вътре. Само един има вътре. Господарят Бочелей не учен, сержант не бива да го разсейват. Гулт израмжа и се опита да избута ризи на страни, но старецът се запъна на място. Сержантът се изненада от силата му, а после видя старите белези от меч по дясната му ръка. Проклет ветеран Мразя да си имам работа с ветерани, не се огъват гулт от назад и ръката му се отпусна на меча. Направи повече, отколкото трябваше да се очаква, Ризи, за да изпълниш желанието на господаря си да не го безпокоят. Но аз съм сержант от градската стража, и това е официално посещение. Ако продължаваш да ми пречиш, ще свършиш в тъмницата. Напрегна се, щом сбръчканото лице на Ризи се навъси опасно. Проклет ветеран. Не ми създавай главоболия. Не дей. Ако ви пусна, сержант, Изтърга гласът на Ризи, сигурно ще ме уволнят. А тази работа ми трябва, сър. Нямам кой знае какъв късмет, както знаете. Тази работа ми трябва и смятам да си я запазя. Ако имате въпроси, сигурно мога да отговоря или не, но няма да ви пусна. Дъхна Гуглата. Гулд въздъхна и отстъпи назад. Обърна се към Облър който бе започнал да хленчи и да кърши отчаяно ръце. Доведи ефрейтора ми обла. Той е вън на входа. Кажи му, на бегом с извадено оръжие и ясно. О! Умолявам ви. Веднага! Писарят заситни по коридора, а Гулт отново се обърна към Ризи, който изглеждаше примирен. Сержантът заговори кротко. Ефрейторът ми, Ризи, ще вдигне голям шум. Ще бъдеш обезоръжен и задържан. Шумно. Ти направи всичко, което можа. Никой свестен господар няма да намери причина да те уволнява. Направи го, както казвам, Ризи, и няма да бъдеш арестуван. Или убит. Иначе пак ще влезем по-бавно докато не ти остане дъх и тогава ще те посечем. Е, как предпочиташ? Ризи отпусна рамене. Добре, кучи син такъв. Чуха тежките бутуши на Ефрейтора по стълбището, дранченето на ножницата му по парапета, после задъханото му дишане, щом се появи на площадката, вдигнал меча пред себе си и с зачервено лице. Очите на младия мъж се разшириха, като видя сержанта си и слугата, които стояха спокойно и го гледаха. После затича, щом Гулт му махна с ръка. Гулт отново се обърна към Ризи и му прошепна. Добре изшепна на слугата. Направи го по-убедително. Пресегна се изграбчи Ризи за общитата с Сърмаяка на палтото. Старецът изрева, изрита назад с бутуша си по вратата и тя се разтърси в рамката. Гулт го дръпна на страна и го избута към стената. Ефрейторът стигна до тях. Мече на шията на кучия е син. Нареди Гулт и момчето се подчини с ненужно усърдие, като едва не преряза гърлото на Ризи. Гулт притеснено спря ръката му. В този момент вратата се отвори. Мъжът на прага огледа сцената в коридора с ленив студен поглед, след което се извърна към Гулт и каза тихо пуснете слугата ми. Кръвта на Гулт се смрази. Този не си поплюва сержантът махна на ефрейтора. Отдръпни се, момче. Объркан, стражът се подчини. Прибари заповяда му Гулт и мечът се хлъзна в ножницата със стържене. Това е по-приемливо, каза чужденецът. Моля, заповядайте, сержант, след като сте толкова нетърпелив да се срещнем. Емансипор, ела с нас! Гулд кимна на Ефрейтора си и каза: Изчакай тук, момче. Слушам, сър. Тримата влязоха в стаята и Ризи затвори вратата и пусна резето. Гулд се огледа. Писалище, отрупано с парчета от каменна плоча. Останки от закуска на един стол, наскоро изядена. Странно, вече е почти залез слънце, две разбъркани от спане легла, пътни съндъци, само единият отворен и вътре градски дрехи. Ризница с уражейна котия под нея с фалшиво дъно. Другите три съндъка здраво заключени. Гулт се доближи до писалището и огледа плочета. Руните са ми непознати, обърна се той към строгия домакин. Откъде сте? От далечна земя, сержант. Името й, уви, няма да ви говори нищо. Езиците ви се отдават отбеля за гулт. Мъжът повдигна вежда. Средно. Разбирам, че акцентът ми е явен. Кога сте научили тевтийски? Така ли се казва езикът? Мислех, че е молийски. Тефт е островът. Мол е град в него. Зададох ви въпрос, сър. Значи е важен. Ами, добре. Преди три седмици. При пътуването ни от Корел наех един от екипажа да ме понаучи местен от този остров. Все едно, езикът явно е родствен с Корелри. Вие сте магиосник. Мъжът потвърди с леко кимване и каза. Казвам се Бочелейн. Аз пътникът ви. Корбал Броуч, освободен Евнух. Евнух. Бочелейн кимна отново. Неприятна практика сред народа, от който идва, правят го на всички мъже роби. По понятни причини Корбал Броуч желая самота, мир и покой. Къде е тогава? В някой от тези съндъци ли? Бочила им се усмихна. Не казах, че е срамежлив, нали, сержант? Не, остана извън града. Тълпите го притесняват. Къде? Къде точно ли? Не мога да съм сигурен. Той странства. Гул погледна парчетата плоча. Тези какво са? Несъвършени усилия, сержант. Местните шисти притежават някои интригуващи минерални свойства, несъмнено за това са ги използвали древните строители на гробници. В тях има естествена енергия. Стремя се да я обоздая към ред. Дълго ли възнамерявате да останете в мол? Бучалайн свира не. Ще зависи доколко ще успея в усилията си. Разбира се, той се усмихна леко, дори моето търпение си има граници. Гулд долови намекнатото предупреждение и го пренебрегна. Как се свързвате с вашия приятел Евнуха? Проклятие, защото това ме притеснява. Историята на Мол също си има епохи на робство и кастриране. Защо тогава настръхвам в името на гуглата? Бочулайн отново свира мене. Проста магийка за свръзка. Ще идва на определеното място за среща точно. Некромант ли сте, Бочулайн? Попита небрежно, но се обърна да види реакцията на мъжа. Видя само лека насмешка. Това занимание е тъмно, сержант. Нямам никакъв интерес да ровя в лабиринта на качолатия. Значи е гуглата. Някои твърдят, че е обратното. Предположенията по темата изобилстват. Аз лично съм съгласен с теорията на мадреца Кулп Старши, че некромантията заема прага на лабиринта на качолатия промеждутъка между живота и смърта, ако предпочитате. Напълно е възможно един некромант да знае повече. Но едва ли ще сподели знанията си по въпроса? Практикуващите изкуствата на смърт са много потайни. Гулд кимна и бавно тръгна към вратата. Личният ви слуга е упорит човек, Бочелайн. Готов беше да даде живота си, за да опази уединението ви. Ако знаех, отвърна Бочелайн и хвърли поглед към Ризи, щях да добавя изключение, отнасящо се за тези, които не приемат моето не за отговор, сержант. Добра идея и сумтя Гулт. За малко щяхте да загубите един добър слуга. Щеше да е неприятно, наистина. Благодаря ви за загрижеността. Това ли е всичко, което желаете от мен? За сега отвърна Гулт. Спря до вратата. Платили сте за тази стая в аванс, нали? До края на седмицата, сержант. Защо? Гулт отвори вратата и прикри киселата си гримаса. Изведнъж изтъпяхме, нали? Лека вечер, сър. Излезе в коридора и затвори. Ефрейторът и Облар чакаха отвън. Гулт тръгна по коридора и двамата го последваха. Каза, че са предплатили за седмицата, подхвърли Гулт на Облар. Ханджията кимна. Да, сър. Още четири дни. Да. Ефрейтор. Да, сър. Остани пред тази сграда, докато те сменят. Облър има ли задна врата? Да, но е тройно залостена. Смисъл? Писарят се ухили. Всичките резета много тракат при дърпане. Събуждат ме, сър, винаги. Да е използвана наскоро. Не, сър. От седмици, сър откакто те пристигнаха. Значи този корбал Броуч напусна през предната врата. Облър спря на площадката. Кой от двамата ще е той, сър? Евнухът онзи, който е сега навън. Който е навън ли? Сигурен ли сте, сър? Откакто пристигнаха, съм виждал само единият да излиза навън, сър, и то тоя, е, дето току-що го видяхте, сър. Другият трябва да е вътре, сър, защото не съм го виждал изобщо да излиза. Гулт се намръщи. Грешиш, облар. Но писарят само поклати глава. Добре, той е дели? Попита Гулт. А, не, сър, не. Гулт се намръщи още повече. Очите на Облър зашариха неспокойно и той облиза устни. Като си помисля, сър, това си е малко странно. Освен ако не си делят храната, сър, Гулт продължи надолу по стъпалата. Ефрейторът вървеше по петите му. Евнухът подхвърли Гулт през рамо към Облър, който ситнеше след Ефрейтора. Как изглежда? Едър, сър, Огромен! Нищо не каза. Само се усмихваше много, сър. Лепкав като умрял кит, сър, така изглеждаше. Изобщо не знаех, че е внух, но сега като го казахте, ми е ясно. Аха, е внух. Чаше вино. Бучалайн напълни два бокала, подаде единия на Ризи и той го прие с благодарност. Съжалявам, господарю. Няма нищо. Както намекна стражът, щеше да е неприятно и нежелано, ако беше пострадал. Погледна стареца с любопитство. Но защо беше толкова упорит? Ти си разумен човек, господин Ризи. Как така не се подчини на сержант от градската стража? Ами, не исках да ви проваля, господарю. Аз, а. Харесвам я тази работа. Страхуваше се да не я загубиш. Не се притеснявай в това отношение, господин Ризи. Ние те намираме за идеален. Еман Сипор се огледа. Ние. И освен това продължи, че родеят и от вино проведях дълго познанство между нас, господин Ризи. О, о, макар че умът ти все още те и някои загадки. Нима, господарю. Мехе ме. Например, жена ти от 30 години. Събли. Е, ядосвам се много, господарю, вярно, но тя остана с мен през цялото това време и понякога е била единственото, за което да се задържа. Сър, ако ме разбирате. Обичам я много. Знам. Не е това, господин Ризи. В умът ти мога да чуя гласа и, но не мога да намеря образ, не мога да я видя в тебе и точно това намирам за толкова странно. Двамата се взряха един в друг над златните чаши, без да мигнат. Дълго. Най-сетне бочела ендопи виното си. Покашля се и извърна очи. Имам работа за теб утре, господин Ризи. Каква, господарю? Ами. Бочилен си наля пак. Уредини превоз. На запад, докъдето може да ни закара кораб. Еман си пор при сви очи. Да, господарю. Да искам ли от Облар да върне от предплатеното? Не, остави го. Но искам да напуснем мол до два дни. Възможно ли е? Сезонът се обръща, господарю. Мога да го гарантирам. Чудесно. А, и, господин Ризи. Да, господарю. По-дискретно. Разбира се, господарю. Срещал ли си този сержант преди, господин Ризи? Емансипор кимна. Два пъти. Веднъж преди година, когато убиха работодателя ми и след това, когато убиха Балтро търговеца. Бочила им кимна замислено. Изглежда проницателен мъж. Във всяко отношение, господарю. Известен е, Лично кралят заповядва сержант Гулт да води разследвания. Определени. Убийства предимно. Гулт никога не се е провалял. Разбирам, че той разследва нощния убиец, който плаши града ви. Да, сър, той е. Бочила им се усмихна. Е, в такъв случай смятам, че е вреда на нещата ние, като чужденци да бъдем издирени и разпитани. Предполагам, господарю. Ризи се постара да го каже спокойно. Все пак продължи Бочелайн, вперил очи в виното си в бокала, аз съм частно лице и не обичам толкова официално. Внимание! От тук и решението ми да напуснем рано, господин Ризи. Не бих желал ненужно да тревожим сержанта обаче. Няма да чуя нито дума, господарю. Чудесно. Сега лягай да спиш. Ще ми трябваш с бистър ум за задачите утре. Да, господарю. Благодаря, господарю. Емансипор отида до леглото и се изпъна на него. Не нужно да тревожим гулт. Разбира се, кой? Аз некромант. Моля ви се, сър. Ха, беше изтощен, но не очакваше да спи добре. Никак няма да е добре. Гулд влезе в кривогледия и спря в сумрака до вратата. Очите му веднага се насълзиха от гъстия тежък дим, напластен в тъпкания с хора салон с нисък таван и шумотевицата го заля като тъмна вълна. Войникът, когато бе изпратил да проследи чужденеца, се измъкна от навалицата и се приближи. В дъното е Сър. Можем да го видим по-добре от тезгяха. Води израмжа Гулт. Гласовете заглъхваха от двете им страни, докато вървяха към дългия хлътнал тезгях по край едната стена, гласове, които отново се извисяваха зад тях с явно облегчение при кривогледие се броеше за едно от най-долнопробните и съмнителни заведения в печалния мол. Ако беше поискал и ако разполагаше с още 30 на стражи, Гулт можеше да арестува всички присъстващи, просто по принцип. Стигнаха до тезгяха и младият двойник се обърна и посочи към масите в дъното. Ето там, сър. С гръб към задната стена седеше човек с сиво на металоска чулка, лицето не се виждаше в сенките сивото на метало, покриващо раменете, беше опърпано. От мястото на гулт, десният крак на мъжа се виждаше от коляното надолу, обут в мукасина, с голям ловен нож в кания, затегната на прасеца. Мършевите му дългопръсти ръце, загърнати около половницата, бяха загорели и нашарени с белези. На стената зад мъжа беше подпрян дълъг лък без тетива. Намръщен, гулт пристъпи напред, но ръката на войника го спря. Не той. Онзи там. Аха. Чудех се на внезапната промяна на облеклото. Чужденецът, когато бе забелязал на последните две сцени на убийство, седеше на съседната маса до мъжа с качулката. Беше все така в броня, седеше с гръб към салона и ядеше шумно мляскането. Прахтенето и сумтенето му се чуваха дори през екнещата врява на гостите. Изчакай тук. Войник нареди Гулт и тръгна към мъжа. Някакъв местен седеше на масата с чужденеца и барбореше. Та си викам, на мене си де, викам си. Ама той не е моята къща. Поне не мисля, че е тя. Покриват, видиш ли, почваше някъде от кръста ми, а не, че съм висок мъж както виждаш. Тук ли беше при дъждовете? Преди две седмици. Порой. Както и да е, так какво стана? Ами, къщата да била вдигната върху гробница, нищо изненадващо тука, не и в печалния мол, нали? Но един канал да вземе да се запуши и водата си пробила друг път до морето и точно през могилата под нас. Цялото проклето нещо се смъкнало и понесло къщата надолу, и не стига това, ами и жена ми там, в леглото, и не сама. О, не! Не изкъпата е ми на верница мъли. Четири преброих ги, четири проклети призрака вътре с нея. Дребни, разбира се, нищо повече не излиза от ония гробници, но достатъчно силни да гаделичкат, щипят и опипват. Малей, да видиш дали не се забавляваха хубаво с тенещата мъли а тя стене и моли за още. Още, вика. Още, стига из Гулт. Местният вдигна глава и кимна. Ами и аз това рекох. Рекох. Млъкни, сряза го сержантът. Намери си друга маса. Веднага. Чужденецът беше вдигнал глава при гласа на Гулт, но сега я наведе и продължи да яде. А. Е. Местният стана и избута стола си назад. Добре. Веднага. Чух ви, сержант Гулт. О, да, познавам ви. Виждал съм ви. Стотици пъти. Не, нищо незаконно не съм правил. Нищо, което можете да докажете поне. Разкарай се веднага отсече Гулт или ще мина, без да доказвам нищо, и ще те хвърля в Дранголника поне за две-три седмици. Махам се. Ето на, виждате, тръгвам си. Гулд го изгледа, докато се изсулваше през тълпата. После въздъхна и бавно се отпусна на освободения стол до чужденеца. Имам няколко въпроса към вас. Чужденецът се оригна, изпрахтя и продължи да яде. Откъде сте? И защо по дяволите толкова ви интересуват убийствата? Чужденецът и сумтя и поклати глава, все още без да поглежда Гулт. Просто разглеждам забележителностите, сержант каза с груп акцент. Моло не е кой знае какво, но може да предложи повече от задни улички с разчленени трупове. Мъжът помълча. Тъй ли? Освен ако, разбира се, вие не се занимавате с убийства. Чужденецът взе останалото му парче хляб и го начупи в супата в паницата. И да правя това, сержант, не го правя по този начин. Ако това правите, какво търсите тук тогава? Отвърна Гулт. Минавам пътюм. Значи, утре си заминавате чужденецът свира мене. Би могло. Къде сте отседнали? Мъжът най-сетне се обърна към Гулт с широка усмивка. Онова войниче, дето го пратихте да ме следи, трябва да знае. Сержантът присви очи. Той ми докладва редовно. Ако не ми се обади в определеното време, лично ще дойда да ви потърся. Както искате. Гулт стана. Остана ви парче от хляба. За боговете. А ако не са гладни? Те винаги са гладни, сержант. Изглеждаш ужасно, Манси, каза Криги ухилено, що ме Манси Пор се тръшна на стола. Събли още ли те буди нощем, старче, и намигна на Дали, който седеше срещу него. Мене, ако питаш, прилича на жена, а, с големи апетити, да съм те питал, израмжая Мансипор и заби сърдит поглед в халбата си с А и защо? Не, че не го знам, нали? Знаеш го, разбира се, съгласи се дали. Ей, речи криги и се дръпна назад, не си хванал от оная краста, дето ви я е донесоха гълъбите, нали? Не съм, Радвам се да го чуя въздъх на криги. Изкарах я веднъж. Ужасна работа! Боговете да не дават, ама страшно сърби! Стига за това, изръмжа дали. Емансипор отпи, след което се наведе над масата. Трябва ми кораб, да отплава тая нощ или утре. Дали повдигна вежди? Спогледа се с криги и двамата придърпаха столовете си по-близо. Ами, няма да е много трудно, измърмори Дели. Прав е, криги кимна. Богат избор. Макар, че зависи какво точно търсиш. Примерно, ако искаш нещо по-дискретно, Барнсейдър не те оправя, защото там е капитан Пъмел. Той е от честния сорт, кара по тефтера. А ако търсиш бърз и издръжлив рече дали, троф бакет не ти трябва, защото плава лошо и капитан Търп дължи на половината лихвари в мол, включително на облар, тъй, че не може да направи ремонтите. Суорънфлай може да е добър избор, но чух, че плъховете са прогонили целия проклет екипаж и не се знае дали ще се опитат да си го върнат. Крий ги се намръщи и поклати глава. Може да не е толкова слесно, като си помислиш. Дали вдигна дебелия си показалец? Чакай малко. Има един. Сънкърл, криги се задави с бирата и следващите няколко мига Емансипор и дали го гледаха как кашля и се дави лицето му стана Мораво, докато най-сетне не се оправи и не си поеддах. Емансипор се обърна към дали. Сънкърл ли каза? Не знам за тоя. Дойде от страта му, обясни дали и на Брежно рамене. Трябваше му малко ремонт тук. Ние с Криги малко и им пробутахме железни пирони на добра цена. Криги, вече съвзел се достатъчно, за да може да говори, се изкашля и рече. Да. Дали е прав? Корабът изглежда добре и със сигурност е бърз. Капитанът е много кротък, Гуглата да ме вземе. Целият екипаж са кротки, хриси ми хора. Сънкърл, идеален за нуждите ти, Манси, каквито и да са ти нуждите. На търговския док е, точно зад валеците. Емансипор допи Ейла си и стана. Беше уморен, мислите му сякаш плуваха зад гъста мъгла. Благодаря. Отивам право там. До скоро. До скоро, манси, и няма защо. Ей, са ли извадили късмет с алхимика? Странно, не помня да съм им казвал за това. Е, сигурно съм им казал. Криги е изкофял по най-малкото ни момче естествена загриженост, предполагам. Просто е мил и грижлив човек, нали така? Оправи се много добре, отвърна Емансипор. Благодаря. Няма за какво, Манси. Радвам се да го чуя. И аз добави дали. До скоро, Манси. Сержант Гулт сви в улица куклата 77 лакатушещи крачки измъчена уличка, загърната в сянка. И толкова тясна, че в раменете му с неспокойно потракване и шумолене се отъркваха стотици дървени, костени, парцалени и пернати кукли, увиснали за шията от тераси на дюкиани на върви от косъм или водорасло. Очи от раковина или пък нарисувани сякаш го проследяваха, докато минаваше, все едно грозните чучела и марионетки бяха обладани от демони. Някои от тях бяха всъщност гулт, го знаеше много добре. Улица Куклата не влизаше в списъка му на любимите места за разходка в печалния мол. И да го следяха човешки очи, бяха скрити в студения сумрак на дюкяните. За зла беда схлупеното хлупеното дюкянче на Марси Блекпък се намираше в дъното на уличката, подпряно на стената на склад и с лице към изгърбения кълдърам. От издадената тераса висяха десетки грозни четинести кукли, суродливи лица, ухилени под кичурите мазна коса и слъскави очи от оникс. Гулт присви очи към тях. Беше свинска кожа по-скоро, лошо ощавена и набръчкана. Гуглата само знае кой ги купува тези неща. Изпод балкона прозвуча дълбок мелодичен глас. Кукла за дребосъците ли ще купуваш? Всяко дете трябва да се плаши, а моите маници са ужасни, нали? Гулт се провря през редицата миниатюрни басилки и попита намръщено. Къде е старицата? Смуглото красиво лице, загърнато в кариран шал, се извърна и две изумително сини очи го изгледаха с любопитство. Старицата ли, войниче? Онази, за която казват, че държава този дюкян отвърна гулт. Която продава тези кукли и други, също толкова гадни. Неща, която се мярка на мястото на всяко убийство последните две седмици. Марси Блекпък. Жената се изсмя гърлено. Аз съм Марси Блекпък. Сигурно питаш за сестра ми, Минси. Тя носи стоките ми на пазара. Сестра ти? онази бабичка. За глупак ли ме взимаш? жената започна да пълни наргиле. Дългите и пръсти напомниха на гулт за морски змии. Различен стил на живот, уви каза тя. Минси не яде месо, нито риба. Само зеленчуци. И билки. Не пие алкохол. Не пуши даранг, нито любимия ми ръждивец. Целомъдрена е, Ранобудница и си ляга по зале слънце. Тича по скалната пътека чак до жилостивия нос и обратно всеки ден, каквото и да е времето. Само с една година е по-голяма от мен. На 36. Блъвналият дим изпълни съборетината с мъгливи вълма. Аз, от друга страна, гълтам всякаква поквара, продължи Марси за голямо нейно възмущение. Все едно, скъпи, разбирам, че не си дошъл да опиташ от стоките ми. Ще трябва да помисля за това. Проклятие, не се разсейвай. Искам да знам какво е естеството на интереса на Минси към убийствата. Къде е тя? Сигурно на кейовете досажда на моряците. За какво? Те са оскърбления към добрите нрави. Минси иска да ги превъзпита. Чакай, тя да не е жената, дето ходи да увещава краля всяка седмица. Същата. Сестра ми би се радвала да види печалния мол като бастион на непорочното и целомъдрено поведение. Пороците се наказват със смърт, разбира се. Този ръждивец е сментова есенция, искаш ли да опиташ? Не. Не сега. По-късно, може би. Да, по-късно. Не, казах. Сините й очи се разшириха. Настоявах ли? Извинявай. Не, не си. Сестра ми сигурно посещава местопрестъпленията, за да печели самишленици. Залага на страха, както можеш да се сетиш тогава защо те търпи? Толкова, че да се опитва да продава куклите ти на пазара. Марси се засмя. Точно ти трябва да знаеш, че кралските шипове рядко остават. Без украса. Печалния мол ражда престъпници по-бързо от плъховете, по-бързо, отколкото кралят може да ги беси дори, Гул погледна най-близката висяща от тавана кукла. Не е свинска кожа, значи. Мърси дръпна от мунчтука и продължи. Кожата на престъпници. Сестра ми намира иронията за превъзходна. Червата на сержанта се обърнаха и той зяпна жената в Тя му отвърна с широка бяла усмивка, която сякаш го сряза отвътре. Най-вече роднини на покойниците са, клиентите ми имам предвид. Спомени за починалите. Кой може да обясни човешки ум? Може да намина пак измърмори гулт и излезе. Штом казваш засмя се тя. Доскоро, сержант Той стъпи на улицата и се помъчи да озъпти мислите си. Пази се от сестра ми, момче, кресна старчески глас от сенките в дясно. Гулт тряско се обърна. Сбръчканото лице на Минси му се хилеше мрачно между две обесени кукли. Малко зъби бяха останали, изтъркани на жълти пънчета. Тя ще те умори, изхъхри вещицата. Тя е яма. Квартоп от поквара. Съблазнителка. Знае най-тайните гнезда на порока в Мол, няма да повярваш докъде стигат деловите интереси. Гулт при сви очи. Гнезда на порока ли каза? Кажи ми, Минси, дали няма да знае и подробности, кой посещава такива места? Всичко знае тя, злата ми сестра. Освен как да се грижи за себе си. Лошо здраве я чака, още невидимо за сега, но е сигурно като качолатия. Скоро ще види тя. Скоро, освен ако не се поправи. Сержантът огледа улицата. Няма причина да го отлагам, нали? Никаква. Трябва да разпитам Марси. Подробно. Може да отнеме часове, но няма как. Не се поддавай и със му минси. Гробница могилата беше най-голямата и единствената обрасла стрева, трева гробница в печалния мол. Беше разровена и опоскана от незапомнени времена и притежаваше уникалното качество да не притежава нищо. Камъни, пясък и глинени чирепи бяха единственото, което изравяха безбройните плячкаджии и антиквари. Гулт намери двамата видни ловци на плъхове в града да похапват на открито горе на могилата. Бяха си наклали огън, на който печаха отрани плъхове. Отстрани чакаше прашна бутилка с хубаво вино и глинена делва с запечатан капак. Биркла Пунт и Бладър Роу не бяха особено типични сред професионалните ловци на плъхове в мол. Все пак сержантът се възползваше от време на време от огромното им знание за всяко въобразимо кътче в подземния свят на града и ги смяташе за достатъчно ценни, за да търпи странностите им. Какъв сериозен поглед! Подхвърли Бирклас и махна широко сумазнени пръсти, докато Гулт се изкачваше по могилата. Чудя се, защото тъй често виждаме незнатните да се шляят унило, обременени с сериозността на окаяната си съдба. Не е ли тогас единствената задача на чистокръвните граждани на прелесния Мол да си прекарват дните че и нощите си искрено небрежие. А какво толкова е чистото на твоята кръв, Пунт и сумтя Гулт, щом стигна до двамата? Изключителната цел. Бедни ми сержанте, е най-прочистващото от всички усилия. Вижте тук, пред вас, прелюбезния мен, а отстрани до мен него. Ние двамата сме най-изключителни. Двамата бяха облечени в дрипи, ако не се брояха големите широки кожени шапки на Бирклас, боядисана в избеляло от слънцето морско синьо, а на бладър в петнисто жълто. Безброй плаши опашки висяха от коланите им от връв а около китките и глезените им имаше още плаши опашки, навързани изкусно на плитки. Блада Рол посегна към делвата и отвори капака с отцапаната си с кръв къма. Идвате тофно на време, фержант. Плъховете фа повти опефени, а манинките фаламура фа идеалното меве. Моля, нафтанете фе донав. А аз добави биркла ще налее от винцето, докато партньорът ми ни извади от мезенцето. Оцетът беше направил голите плъвчета по-розови от естественото детайл, който странно подсили ужаса на Гулт, докато гледаше как Бладър извади едно, лапна го и измляска. Чудесно начало отбеляза Бирклас. Белят се като стриди, сигурно доказателство за културна порода. Гулт се намръщи. Културна порода. За Бладър ли говориш или за плъховете? О, колко вмешно! Фержант извъвли Бладър Роу. Хапнете фанав, моля. Благодаря. Вече ядох. Бирклас се обърна към партньора си. Не можеш ли да схванеш, приятелю, че сержант Гулт е в силно душевно неразположение? Ужасни убийства всяка нощ камбаните ехтят. Плъховете щъкат насам натам и дори бялата грива се крие в най-дълбокото си заливче. Да, нещо мръсно дебне из прелесния мол, а тук при нас е главният моловец, дошъл при нас поради нужда от помощ. Определено фъм в тефениява тежкия хал на фержанта. Их каква му да бъда любевен. Стига спорове за учтивост, израмжа сержантът. Чувал съм ви да споменавате сто пъти за бялата грива и искам да знам, веднъж и за винаги, той наистина ли съществува? Абсолютно. Неоспоримо, сержант. Гулт впи очи в бирклас. И е султейкан. Аха. Невзрачен човечец в тази си форма. Но щом се превъплати, е най-ужасният плъх. Умен и зъл тиран, владетел на косматото кралство, убиец на всички поборници, властител на най-висшата. Да, да, всичко това знам. И казваш, че се крие от нашия убиец. Дълбоко, дълбоко, сержант. Тръпне. Разбирам. Мога ли да допусна тогава, че бялата грива е срещнал този убиец? Бирклас свираме не. Може би. По-скоро вестоносците му, или стражите му по или надничащите му от покривите. Но не и дегуфтаторите на франата му, намеси се бладър. Не съгласи се сериозно, бирклас. Дегустаторите му със сигурност, не. Бладър, а дегустаторите му как са? Бладър Рообър на шишовете в жерта. Готови поред мен. Чудесно! Е, сержант, можем ли да ти помогнем с още нещо? Може би. Принцесата и лорд Санхум. Бирклас повдигна вежди. О, драги, това не е разговор за намаса. Гулт седна на тревата. Мога да почакам. Кулата на мъртвия секарант за скърца под напора на духащия от към брега вятър, който се беше усилил след като слънцето се скри и гулт загърна на металото около раменете си. Студено му беше повече от умора, отколкото от вятъра. Дневната пелена пушек долу се беше разсеяла. Светлини от маслени лампи и свещи бяха изпъстрели като разкалени звезди жилищните сгради в жалко смъртно отражение на настръхналото нощно небе гул чушо молене по стълбището, а след това и запахтяното дишане на стулофан. Кълна се в неспокойния сън на Бърн, Гулт изпъшка старецът, щом се качи на платформата. Една проста среща на ъгъла на някоя улица щеше да е за предпочитане. Сержантът се подпря на един забец и погледна надолу към пристанищния квартал. Май го докопах. Стул. Сигурен ли си? Кога ще направиш ареста? Този детайл не съм го уточнил още. Дали съм сигурен? Е, стомахът ми още е стегнат, пропуснал съм нещо, но то все пак май ще сочи към същия човек, щом разплета възела. Какво искаш от мен? Гулт се обърна. Стулофан стоеше близо до капака и бършеше челото си с копринена кърпа. Магът сви немощно рамене. Не съм много добър с височините, сержант. Ще ми простиш, ако остана тук, макар че с нищо не ми помага, както се люлее цялата сграда. Гулт отвори уста да каже нещо, но се намръщи и рече. Та ти живееш в проклета кула. Офан отново свира мене. Ами? Очаква се от мен. Нали? но живея предимно на долния етаж. Сержантът го изгледа замислено, после въздъхна. Мислех за кучетата. Ония, дето ги пратих последите след убийството на лорд Сънхум. Мъж, може би двама мъже, един воин или ветеран, другият неизяснен. И женска миризма също, или две жени, или нито една. Щом кучетата са заподскачали на женска миризма, Гулт, как може да не е имало нито една? Хубав въпрос. Би ли се опитал да отговориш? Преди това да ти кажа, че имаше жена, която избяга от мястото на убийството същата нощ, но не тя е убиецът. Стулофан се намръщи. Попи отново челото си. Не разбирам. Гулт отвърна с гримаса. Спомни си за собствените си открития, Мак. И за колебанията си. Отговори ми следното. Мъж, който не е мъж, и би могъл да се сбърка с жена, ако разследването е с магия или дори ако куче открие миризмата. Допусни, че усилията ти да разкриеш пола на убиеца не са били объркани, че както и с кучетата, отговорът ти е бил верен. Как би могло да стане това? Мъж, който не е мъж, сбъркан с жена, дори от кучета. Сержант не може да се извади отговор от такова объркване. Били сме нарочно подведени. Не. Било е по-скоро въпрос на безразличие от страна на убиеца от предишен опит, че такива опити за засичане неизбежно се объркват. Като демонска гатанка, стулофан. Отговорът е твърде прост. Не мисли чак толкова. Магът се намръщи. Подиграваш ми се, Гулт. Гулт отново се обърна и се загледа към града долу. Каква би била дирета на един евнух Стулофан? Чу как мъжът зад него и съска през зъби. Прав си сержант. Демонска гатанка, наистина. Намерил си убийца. Знам, кой е поправи го Гулт. Не съм го намерил. Загледа се с присвити очи към благородническия квартал, но мисля, че някой друг го е направил. Възълът започва да се разплита. Какво имаш предвид? Имам предвид, че тя е наход, за Гулт. Загледан как Фенер след Фенер светваха по върховете на покривите, всеки бележещ пътя, поет от единствената загадка, останала в тази игра. Сержантът бързо се обърна и затича към стълбището. Прибирай се вкъщи, Мак. Нощната работа започва не на шега. Беше направил разпитите си след аудиенцията си с краля. Беше задал достатъчно въпроси прилагайки подходящия натиск, където се наложеше и беше извлякал достатъчно подробности, за да сглоби нещата. Гадните пристрастия на лорд Санхум включваха жажда за кръв, прилагането на болка. Точно това беше привлякло него и принцеса Шарн един към друг. Точно това бе направило както за лорда, така и за Сължур Съюза непривлекателен. Адски плашещ всъщност. Последната нощ не беше имало придворна слугиня с нея, защото момичето вече е било отпратено по дирета на убиеца. Хуми се беше оказал просто новак в тези извратени изкуства, свързани с плът и болка. Убиецът беше показал на принцесата докъде точно би могло да стигнат нещата. Обещание докоснало тръпнещите устни на Шарн и сега тя жадуваше за още придворната слугиня си беше свършила работата добре. Човекът на Гулт беше донесъл завръщането и на И сега тя и принцесата бяха тръгнали и щяха да доведат Гулт и хората му до плячката им. Излезе през зейналата врата на кулата и бързо закрачи по улиците. Шарн правеше ужасна грешка. Последното, което искаше Гулт, беше да пристигне твърде късно, макар че това щеше да донесе послание на краля. Пречите на разследването ми на ваш риск, ваше величество. Трябваше да ми разрешите да я разпитам, но удовлетворението от това не заслужаваше живота на една млада жена. По-вероятно живота на две млади жени, тъй като придворната прислужница сигурно щеше да сподели съдбата на Шарн. Беше хванал маршрута им от за светлини, вдигнати от хората му, и се надяваше, че е пристигнал няколко минути предварително при входа на уличката, излизаща на Рибарския площад. Разбита и отчасти части хлътнала гробница бележеше входа. Площадът беше празен с черния стълб в центъра, без нищо на него, освен плющящата обява, все още не прибрана от Бочелайн. На върха на стълба бе кацнала врана, заспала, поклащаше се от поривите на соления вятър. Улично псе мина по кълдарама и се сви до фонтана на Беро. Гулт, скрит в сенките, бавно измъкна дългия си меч. Трескаво се надяваше отделението му да е останало подирята, която трябваше да се засекли извън двореца. Оставаше само един неразплетен възъл. Евнухът бе успял да напусне злочестия невидим. Имаше маги, с които можеше да се постигне това, разбира се. Възможност, която притесняваше Гулт. Вцепани се, като видя загърната в наметало жена да идва от улицата в дясно от него. Слугинята По дяволите, какво храбро момиче! Видя как предпазливо се доближи до дървения стълб в центъра на площада. За да го чака там... Това е безсмислено, не мога да си представя, че момичето е говорило се внуха достатъчно е да е разкрила дневното му скривалище. Не, това е напълно безсмислено, помисли да извика да затича натам, но остана неподвижен зад могилката, понеже се появи втора фигура в наметало принцесата, тръгнала след слугинята с небрежни, изумително уверени крачки. Слугинята беше спряла пред стълба и сякаш го измерваше с поглед, все едно се канеше да се просне в молитвена поза пред него. Враната на върха на стълба се размърда. Очите на Гулт се разшириха, щом го осъзна. Отвори уста, за да изреве предупредително и тогава нещо твърдо и тежко се стовари в черепа му. Гулт изохка и се преви, за да надвие вълните от мрак. Някъде отблизо и в същото време сякаш от огромна далечина чу как нечи дълбок глас изшепна. Извинение, сержант. Този е само единят, а ги искам и двамата. Трябва да изчакаме. Трябва ни кръвта, защото само тогава Корбал Броуч ще е уязвим достатъчно, за да повикаме помощ. И тогава дългият милов свършва. Гулт не можа да окаже съпротива, щом мъжът до него, огромен, тъмен и изброня чужденецът си атагана измъкна меча от изтръпналите му пръсти. На лявата му ръка бе положен тежък железен арбалет, със заредена, покрита с руни метална стрела не се безпокой, прошепна мъжът с ужасяващо варварски акцент. Ще си получиш каквото остане от двамата, достатъчно, за да отолиш тълпата. Но сега ме остави да си свърша работата. Нямаш представа пред какво си си изправил, бъди благодарен за това. Гулт успя някак да вдигне глава. Всичко пред очите му се въртеше и той едва можа да различи какво става при стълба. Враната беше разперила криле, след това се понесе надолу към слугинята. После всичко се замъгли, лъхна студена вълна и враната се превърна в мъж, огромен, с ризници и плешив, който изгледа отгоре слугинята. Тя каза нещо и в отговор той се изкиска. Вдигна ръка, направи лек жест и момичето се огъна на две, захъхри, а след това се свлече безсилно и се просна на кълдарама по камъните плисна кръв. Принцеса Шарн Ахна изпаднала сякаш в екстаз. Евнухът бавно закрачи към нея. Ловецът до гулт вдигна оръжието си и се прицели внимателно. Стреля и успя да изсъска гулт. Стреляй, проклет да си! Чу някакъв скърцащ звук от към него, обърна се и видя лицето му, потъмняло сякаш под огромно напрежение. В името на Качулатия, какво ти става? Гулт понечи да се изправи, но болката, която прониза главата му, беше непоносима. Успя само да зяпне, осъзнал какво става, докато ловецът се напрягаше с цялата си мощ и не можеше да помръдне нито мускул. Зад тях проговори хладен, спокоен глас. Стек Маринт, упорит си, нали? Можеш да се бориш колкото искаш, но те уверявам, демонът, който те държи здраво, упражнява много по-скромно усилие. Богове продължи Бочелайн, докато ги заобикаляше, какъв на празно похабен живот е тази безумна гонитба. Колко години минаха от онова нещастно кръстосване на пътищата ни? Твърде много. Съветвам те да се оттеглиш и да си благодарен, че отново пощадих живота ти, но, добавям, за последен път. Не милост спира ръцете ми, сър, а безразличие, уви. В края на крайщата ти си само една дребна досада. Е! Замълча, а след това извика на Евнуха, докато чудовището започваше магическия жест на смърт към принцесата. Корбал Броуч Остави тази млада дама, стари приятелю. Горката и слугиня ще стигне за тази нощ, нали? Корбал Броуч се поколеба, а после кривна глава към Бочелайн. Два пъти е докосната тази, Бочелайн заговори с писклив тънък глас. Беше моя предната нощ, но лишен бях. Аз, смиреният слуга на живота. Дръпването на дамата значи отвърна небрежно, Бочелайн ни закрачи към приятеля си. Признай го. Евнухът се намуси. Пак ли ще ме лишиш от раждане, Бочелайн? Мисля, че роди достатъчно за сега, отвърна мъжът. Освен това надуших ускоряване на събитията, тъй, че пратих слугата ни до кейовете след като натрапих дълга дрямка на ефрейтора пред злочестие, разбира се. Все едно, в момента за нас се харчи голяма сума, тъй, че заминаването ни е неизбежно. Но, Бочелайн заговори тихо Корбал Броуч, всички, които се доближиха до дирята ми, са събрани тук. Можем да ги накараме всички да замълчат и градът ще си остане наш за още много седмици. Дори за отделението на сержанта можем да се погрижим, кой може вече да затрудни усилията ни. Убиваме сержанта, убиваме стек Маринт, принцесата и хоп отново сме си като у дома. В град, хвърлен в бесен хаос. Бочелайн поклати глава. Смъртта на Стек няма да е наше дело тази нощ, Корбал. Той ще живее още много години, за жалост. Колкото до сержанта, признавам, че изпитвам респект заради една голяма закана, ако принцесата умре тази нощ. Тогава го убий. Лесно се решава. Не толкова отвърна вежливо Бочулен. Преди по-малко от час смъртният меч Тулгурт Вайс даде кръвна клетва осветена от висшите жрици на сестрите. Изглежда, антуражът ни от преследвачи е нараснал с един и също като стек маринт, зареденият от богиня глупак няма да се примири в лува си. Тъй, че да не добавяме и сержант Гулт в списъка. Смъртният меч, окървавен от сестрите, в момента надвива преградите ми и се приближава. Уби го! Бочелайн поклати глава. По-добре да изчакаме година-две, докато ритуалът до някъде се изчерпа. Нямам желание да си цапам дрехите. Обърна се, щом от другия край на улицата се чуек на конски копита. Ох, май без друго вече много се задържахме. Тулгурт Вайс беше пробил през преградите. Грамовният тътен на бойния му кон бързо се приближи от другата страна на схлупената гробница, издигнала се като малък хълм, преди улицата да се влее в площада. ин въздъхна. Внезапният дар на мощ на смъртния меч е толкова. Мощен! Вдигна ръка. Уви, забравила е да благослови и коня си. Последва жест. От другата страна на могилата се чу зверски крясък, а след това грохот, последван от стържене и скрибуцане. Камъните на могилата сякаш за миг се издуха на светлината на факлите, след което отново се наместиха сред пелена от прах. Ще мине известно време, каза Бочелен, докато смъртният меч се съвземе в смисъл достатъчно, за да измъкне главата и раменете си от гробницата. Обърна се вихрено към Корбал Броуч. Приятелю, прекалихме с гостоприемството. Слугата ни дава парите, багажа ни го откарват на транспорта ни. Време е Корбал. Трябва да тръгваме. В този момент нещо бяло и голямо, колкото дебела котка изхвърча от разбитата гробница. О, това ми хареса измърмори Бочелайн, щом го видя и направи нов жест. Призрачен демон се извиси, изгърбен и огромен на пътя на белия плъх. Плъхът, бялата грива, досети се гулт, той трябва да е. Успя да издаде жалък писък, преди да изчезне в забатата демонска паст. Изплюй го! Веднага ревна Бочелейн и пристъпи напред. Демонът потръпна и отпусна рамене. Плюй! Демонът изплю смачкана, отцапана в червено буца козина, която подскочи веднъж на камъните и замря. Корбал, прегледай нещастния Султейкън, ако обичаш. Евнухът подуши към плъха и вдигна рамене. Ще живее. Чудесно! Бочилъйн отново заговори на демона. Имаш късмет, Кенил Ра. Сега вземи нещастното същество и се върни в съндъка ми. Не толкова бърво, извика някой от страни. Гулт успя да извърне глава и видя Бладър Роу и Бирклас Пунт. Стояха от татък фонтана, придърпали шапките над челата си. Бяха се подпрели на куките си за плъхове с дългите дръжки. А вие пък кой сте? Попита очудено Бочелайн. Уби ги, изхленчи корбал Броуч не ми харесват. Изнервят ме. Стой спокоен, приятели, усмири го, Бочелайн. Макар да споделям притеснението ти, сигурен съм, че може да се спогодим любезно. Гулд зяпна двамата мъже с широките шапки. Но те са само ловци на плъхове, защо е това безпокойство? Бирклас гледаше демо на Кенил раз отвращение. Ужасно привидение, марш от тук. Демонът се сви, потрепери и изчезна. На кълдарама бялата грива изведнъж вдигна глава, огледа се и заситни към сенките. Това беше неочтиво, възрази Бочелайн. Не обичам слугите ми да бъдат освобождавани от друг освен мен. Биркла свира мене. Мол може наистина да е скромен град, чародейцо, но само външно. Има си своите игри и играчите си, и обичаме нещата такива, каквито са. Ти е и некромантският ти приятел. Разстроихте нещата. Нефта, които не убиват да ги разтройват, добави Бладър. Миришет на гробница, рече Корбал Броуч. Бочалайн кимна замислено. Миришат, да. И все пак гробниците на този град са толкова. Незначителни. Не мога да си представя. Преградите не са вечни, измърмори Бирклас. Макар, че ще ви призная, отне известно време, докато стигнем от могилата. И се оказа, че сме изпреварени от почти всеки ефикасен дух, погребан някога в по-малките гробници. Използваха плъхове, виждате ли. Бладър и аз обаче не. Все едно, достатъчно с всичко това. Смятайте се за изгонени от печалния мол. Бочелайн вдигна рамене. Приемливо. Без друго так му си тръгвахме. Добре. Бладър се усмихна. Гул се посъвзе, подпря се на стената и се изправи. Проклет да си, Бочелайн. Чародеят го изгледа изненадано. Това пък защо? сержант. Хората ми. Това ти спечели моята кръвна клетва. Глупости. Те не са убити. Скиторят объркани. Нищо повече. Заклевам ти се. Ако лъжеш, мак, по-добре ме уби и сега, защото. Не лъжа, сержант и доказателството за това е във факта, че те оставям да живееш. Истината казва увери го Бирклас. Както намекнах преди малко, повече няма да търпим. Бочулен отпусна ръка на рамото на Корбал Броуч. Да си ходим, приятелю. Можем да намерим добрия ни слуга на кейовете. Полузаслепен от болката, Гулт загледа след двамата отдалечаващи се мъже, Принцеса Шарн също сякаш беше дошла на себе си. Лицето й беше бяло като луната. Той искаше да ме убие и съска гневно тя. Той е един проклет, е внух, каза Гулт. Какъв чар можеше да му предложиш? Та той дори няма нужда да се бръсне. Стек Маринт изохка, а после рухна на калдарама и арбалетът му издранча, но без да стреля. Гулт се обърна към него и видя, че е изпаднал в несвяст. Усмихваше се глуповато. Бирклас Пунт и Бладър Роу докоснаха елегантно с пръсти шапките си в поздрав към Гулт и закрачиха небрежно по пътя си. Сержантът се отдръпна от стената, залитна, но успя да се задържи на крака. Кръв беше потекла по шията му. Чудалечни гласове. Хората му най-после идваха. Гулд въздъхна и очите му се спряха на слугинята. Тялото й лежеше сред локва кръв. Улично псе затича целеустремено към нея. Стомахът на сержанта се обърна. Лудост, прошепна той. Пълна лудост. Оценките в уличката някой изсъска и хриплив старчески глас извика. Видя ли докъде води живот в поквара? Емансипор Ризи се събуди с от умора и се усети, че е зяпнал четирите пътни съндъка, стегнати на стената пред него. Заляго скърцане и скрибуцане, а нарът, на който лежеше, заподскача и се залюшка под него. Сънкърл. А та. Да. Гуглата да ме вземе, каква ужасна нощ. Бавно се надигна. Корабът се издигаше и пропадаше, намираха се в пропадите, отвъд залива на Мол и в протока Десятъка. Въздухът в тясната каюта беше горещ и влажен. Едва ми остана време да я известия. Тя ще се оправи, може би дори ще изпита облегчение, след като се поуспокои и огледа се. Другите два нара бяха празни. Емансипор погледна ядосано съндъците проклятие, колко тежки бяха. За малко да щупят уста на колата, разбира се, във втория съндък на Бочелен имаше увито в плат огромно парче, шиста човекът го беше извадил и поставил на пода. На плоската и повърхност имаше изкусно гравирана шарка. Той примига към нея и се намръщи. Изведнъж си спомни, че беше имало някакъв звук, звук достатъчно странен, за да го събуди. Нещо пляскаше в един от съндъците на Корбал Броуч. Нещо се беше разхлабило. Емансипор се надигна, развърза ремаците и огледа ключалката. Ключът беше пъхнат. Превъртя го и отвори тежкия капак. Нямаше думи, с които да опише ужаса, който видя вътре. Задавен, Емансипор затръщна капака и ръцете му зашариха нервно, докато намести задържащите ремъци. Каютата изведнъж се оказа много малка. Трябваше му въздух. Трябваше да се махна от тук. Залитна към вратата, после навън и нагоре по изтърканите дървени стъпала. Озова се на средата на кораба. Бочелайн стоеше близо до носа, видимо непритеснено от люшкането и скърцането на Сънкърл. Моряците от екипажа тъкаха по палубата по край на Кроманта. Зяпнал като риба на сухо, Емансипор се добра до Бочелайн. Изглеждаше излинял, господин Ризи отбеляза магът. Разполагам с няколко ефикасни инктури. Емансипор поклати глава и се подпря за дъха на перилото. Бях останал с убеждението, продължи Бочелайн, че не си податлив на морска болест, господин Ризи. Ах, само първия ден, господарю. Скоро ще си стъпя на краката. А, разбирам. Разгледали изделието ми? Емансипор пребледня. Плочата, господин Ризи. О, да, господарю. Угаждам на Корбал в непрестанните му усилия да ражда, каза Бочелайн. Ето защо изобретявам. Платформи, така да се каже. Вписаният кръг съхранява, а ако се наложи, осигурява подхранване. И в тези занимания винаги научавам нещо ново. Тъй, че всички сме възнаградени. Добре ли си, господин Ризи? Но Емансипор не отговори. Взираше се, без да вижда, в издуващите се сиви вълни, които напираха като стена към него с всяко пропадане на носа и трепереше, без да усеща грохота, пронизващ корабния корпус. Да ражда. О, боговете да не дават дано. Онова, което лежеше в съндъка, наблъскано вътре, тръпнещо и гърчещо се, защити един за друг органи, всеки от които жив и несъмнено държащи души в себе си в мъчителен затвор, от който не беше възможно никакво спасение онова, което живееше в съндъка на Корбал Броуч. Само един изкривен до безумие ум можеше да смята такова. Чудовищно нещо за дете. Мечтите на евнуха за раждане носеха само кошмари. Не мислиш ли, че този свеж, чист въздух съживява човешкия дух? Каза Бочелайн и вдиша дълбоко. Винаги се чувствам. Обновен, щом отново започнем странстването си, нашите проучвания на този свят. Добра е отстъпката, която договорихме с бурните ездачи. Превозът по море не би трябвало да струва повече от кана или две кръв. Всички можем да се съгласим с това, убеден съм. Проче, господин Ризи, позволи ми да се заема с лечението на тази твоя неприятна болест. При предишните ми занимания с дисекция и вивисекция установих, че причината за заболяването се намира, представяш ли си, вътре в ушите. Като алхимик с известни умения имам известна дарба да се справя с тази чувствителност, от която страдаш. Уверявам те, че... О, събли! Дневната светлина е възхитителна, нали, господин Ризи? Боговете знаят колко малко виждам от нея. О, ето го и Корбал. Емансипор се обърна на там, където сочеше Бочелайн. И там, по пенливата диря на кораба, сред десетина кръжащи чайки летеше самотна врана. Черната птица се гмуркаше и приплъзваше на вятъра, като откъснато парче мрак. Неуморене, милият от Рони Бочелайн и се усмихна обичливо. Неуморен. О! Трябва да те предупредя, господин Ризи надуших нещо наредно с този кораб. Тази дама, капитанът му, изглежда, не е склонна да сподели детайли за крайната ни цел, а и тази странност с пироните, господин Ризи. Пироните, които държат този кораб цял. Продължи, но Емансипор престана да го слуша. Крайната ни цел. Проклет да си, Бочелен каза на запад, докъдето стига някой. Тъй, че направих каквото каза. А сега, сега съм. В капана отвъд протока десятъка беше открито море и се простираше. Безкрайно, в името на проклетите богове, безкрайно, бочелайн. Онова там е океанът. Проклятие. Господин Ризи А! Очакваш ли пътуването ни да продължи прекалено дълго? Вечно, кучи син, такъв. Месеци отрони той стиснал зъби. Олеле! Това може да се окаже. Неприятно. Заради пироните, разбираш ли, господин Ризи, може да повлияят на вписания ми кръг. Както споменах, желязото е придобило странно свойство по някакъв мистериозен начин. Притеснението ми е, че детето на Корбал като нищо би могло да се измъкне на свобода. Емансипор стисна зъби още по-силно. Усети как един зъб се струши. А после смехът му изригна толкова гръмък, че подплаши чайките. Дивият му текващ грак секна изведнъж. Моряците се развикаха. Емансипор се смъкна на колене, не можеше да спре да се смее. Жалко измърмори Бочелайн. Нямах представа, че чайките горят толкова лесно. Корбал не обича силни шумове, господин Ризи. Искрено се надявам, че ще успееш да спреш смеха си и то скоро. Колкото може по-скоро, господин Ризи. Корбал изглежда възбуден. Много възбуден. Пол Киърни. Увод към здравите мъртъвци, фентази значи как да го дефинира човек. Има много, трябва да се каже, хекатомби от претенциозни истории, изникнали от трескавото въображение на трескава банда поклонници на жанра. Някои биха могли да си помислят, че е лесен жанр за овладяване. Изниква един неоперен младок с несигурно наследство, с детството му, подхвасено с обичайните поличби и странни съвпадения, и хоп, открива в себе си купнеж да поскита, да погледа широкия свят, който авторът е създал около него. Хвърляш вътре близък приятел и саратник, магически меч и за предпочитане един-два дракона и хоп готово. Много има, както казах, има хора, които смятат, че правилата на жанра са неизбежни. Този пич, за когото ще прочетете обаче, този тип Ериксън, той кара товарен влак през правилата. Оставя ви да триете прахта от очите си и да се чудите какво по дяволите е минало току-що. Магиосници, ясно. Войни с хиляди. Убийци, благородници, просяци, чудаци, богове, демони. Всички тях сме ги виждали и преди, но не и направени така. Светът на Малазанската империя е изумяващо сложен и народът, който го обитава, не по-малко. Може да изглежда измамно, очевидно, но те са истински хора, чието мотиви са смесени, чието души са изкривени от тегубите на ежедневието. Харесва ми така, винаги ми е харесвало. Да вземеш нещо фантастично и да го направиш колкото може по-реално в този жанр, това е знак за истинска художественост. Шепа примери от гъмжащото множество. Първо, магията на Ериксън. Тя е най-сложната, достоверна, ако това е подходящия термин и дълбоко интуитивна магическа система, на която съм се натъквал в която и да е книга, където и да било. Усещаше я като реална. И също така невероятно опасна. Воюващите му герои те са войници. Говорят както би трябвало да говорят войниците. Не са герои, а професионалисти призванието им ги прави уморени, стари и разяжда сърцата им. Примитивните хора у него и тук ще признае искрената си, неподправена завист от познанието му и неговото прилагане са автентични чак до мръсното под ногтите им. Ериксън знае как действат тези цивилизации на основно ниво, какво е усещането да разпалиш огън в пустоща и да слушаш нощните шумове, докато звездите блещукат в небето. Това е знание, което не може да се придобие, а е неразделна част от душата на писателя. Тази история Здравите мъртъвци е по-лека по тон от повечето материал, засягащ Малазанската империя и нейния възход и опадък, но изобретяването и чистият размах на изложението са не по-малко впечатляващи. Това е приказка, която моли да бъде четена на глас сред тълпа единомишленици в осветена от огън кръчма. За предпочитане с облаци, дим от лули, виещи се във въздуха и несъмнено с няколко кандидат-рицари на щастието, които наблюдават неодобрително. Богатството на идеи е зашеметяващо, но те излизат на сцената по толкова скромен и мил начин, че е лесно да бъдат подминати и гениалността и чистата оригиналност на сътворяването им да се приеме за нещо подразбиращо се от само себе си. Когато чете Ериксън, човек започва да си мисли, че адски се е отвлякал, просто защото се е разсеял от някоя идея, понятие, герой. След известно време, вече гъмжи от тези неща, всичко тича насам и натам, ококорено и весело. Настава пълна суматоха, но към края на историята авторът отново е събрал всичко в турбата, стигнал е до края, който е имал предвид от самото начало. Прави го така, че да изглежда лесно, но изобщо не е. Да го кажа по друг, по-личен начин като писател. Отново и отново, когато чета Ериксън, се улавям, че скърцам с зъби, пляскам се по челото и ръмжа, по дяволите. Защо не съм се сетил за това? В такава егоцентрична професия като нашата не може да има по-голяма похвала. Пол Киърни, 2004. Стиван Ериксън Здравите мъртъвци Част 2 от Бочелейни Корбал Броуч Предупреждение към всички фашисти на тема Стил на живот Не четете това, за да не ослепеете. Които умрат здрави, ги препарират и излагат на показ в стъклени алтари, като пример за добър живот. Имит Фактало Бригадир на работната бригада Каменари, които редяха на стилката отвътре покрай крепостната стена, беше премазан от един обърнал се фургон и така стана светец. Колегите му работници, спрашасали лица, го зяпнаха в почуда, щом примига и отвори очи. Небето зад тези досадни образи наистина му заприлича на великолепното обиталище на господарката на благонравието, богинята на добротата, в чиято нежна прегръдка и мит фактало се почувства на ръба на пропадането. Стига, разбира се, човек да можеше да пропадне нагоре, да се издигне от тежката греховна земя и да се гмурне с пронизителен радостен вик в необятната си нева горе. Но бляскавото възнесение така и не дойде. Вместо това пратиха бегачи до Великия храм и те вече се връщаха, повели след себе си достойни, с розовите им ризи и панталони, вързани на ставите, с ръкави и крачули, пълни с подплънки, за да изпъкне в очите на всеки зяпач мускулатурата на безупречно здраве, изпитите им лица бяха обагрени от здравословна руменина. А с тях идеха и три рицари на щастието, с бели на метала и подрънкващи излъскани посребрени брони в знак на високия им ранг. И Имид видя, че първи сред тия тримата е не кой да е, а самият им вет лоот, най-чистият от паладините, който нямаше нужда от руш, за да обагри изпъкналата му челюст, лицето с големия нос – което беше почти пурпурно, с толкова добре наситените със здрава кръв вени и артерии под много леко петнистата кожа. И Мит знаеше точно толкова добре, колкото всеки друг гражданин, че човек би могъл, като види рицаря Инвет за първи път, да допусне най-лошото това, че паладинът твърде много си пада по ел, вино и други забранени пороци на разпуснатия живот, но случаят не беше такъв. Инвет нямаше да може да е толкова изтъкнат сред рицарите, ако беше толкова пропаднала душа. Всъщност, нищо неприятно не беше минавало през устата му, поне навътре. Вие ли, сър избоботи той, щом намръщано погледна отгоре изпод ръба на ослепително блесналия на слънчевата светлина шлем, сте недостойната луга от солените блата, когото наричат и мит фактало. Е, съвсем ли се е отворил пръснатият ви череп? Толкова ням ли сте вече, колкото и тъп, Богинята търпи както физически, така и умствено дъгавите, както ще благоволите да научите. Сър. Което ви прави дваш, ако не и триш благословен? Разлика, над която следва да се замислим, нали? Но виждам, че очите ви шарят, което подсказва, че зрението не ви е напуснало. Дваш, значи, както предположих от начало. Имид Фактало, бивш бригадир от трети стенен кръг каменометачи. Сега ще бъдете удостоен да научите, че заради съдбовната ви злополука, която проля кръвта ви толкова гадно по лицето ви и камъните под вас, ви провъзгласявам за светец на богинята. Имит Фактало зяпна рицаря. А после стисна очи. Простена и съжали с цялото си сърце, че проклетият Фургон не го е убил. Търговецът нарече града Коент каза Емансипор Ризи примижал към далечните високи стени със странните им увиснали знамена. Разнебитеният фургон трополеше и подскачаше по каменистия път. Е въздъх на Бочелайн, няма кой знае какво, което да подкрепя това наблюдение. Не, господарю, той наистина се казва Куейнт, последният и най-отдалеченият от градовете държави на този полуостров. А след като и едно селце не видяхме през последните 6 дни, бих се съгласил с търговеца, че наистина е отдалечен. Може би отстъпи чародеят и подръпна острата си брада. Все пак единственото качество, което мога да забележа от това разстояние, качеството, което би могло да се определи като странно, е спретнатата редица трупове, набучени на стената от към сушата. Емансипор примижа и се вгледа по-добре. Не бяха знамена, значи, увиснали така унило. И наричате това странно ли, господарю? Определено, господин Ризи. Корбал бро, ще се зарадва, не мислиш ли? Слугата се облегна на капрата, за да отпусне схванатия си кръст. Допускам, господарю, че градските власти няма да погледнат с добро око на кражба на... ...а украсите им. Предполагам, че си прав измърмори, бочелен и високото му чело се набръчка умислено. По-тревожното може би е, че малвата за последните ни лудории в предишния град може да е изпреварила скромните ни особи. Емансипор Ризи потръпна и стисна поводите още по-силно. Искрено се надявам да не е, господарю. Може би този път не бива да рискуваме. Какво ще кажеш, господин Ризи? Да заобиколим града. Да си намерим някое селце в околностите, да си купим прилично корабче и да минем през залива. Чудесна идея, господарю. Пътят напред беше пуст, прахта след търговеца, с когото се бяха разминали, вече олягаше зад тях. Сякаш напукна решението на Бочелайн обаче миг, след това пред очите им изникнаха двама души: мъж и жена, понесли малък, но явно тежък съндък. В този свят на добродетели третият и най оброгаван демон, порок, изпитваше самота, отчаяние и мъка, което по принцип не беше редно. От трите преждеспоменати емоционални състояния и Непков беше добре запознат с последните две – отчаяние и мъка, но тях той причиняваше на други. Да страда под техния гнет, като онези, които се поддаваха на изкушенията му, беше безотговорно. Е, може би не това бе подходящата дума, но чувството беше същото. Едва ли можеше да се каже повече за контежкото облекло на танцор, което носеше в момента. Облекло, явно принадлежало на много по-висок и широкоплещест индивид. Тъжна истина беше, замисли се той, докато ровеше в буклука на една уличка зад двореца на земните наслади в търсенена. Нещо, каквото и да е. Тъжна истина че изкуствата на плата неизбежно, рано или късно, капитулират пред телесната немощ. Че талантът и мъжката сила отстъпват пред немощни мускули и трошливи кости. На света нямаше място за състарени артисти и този жесток факт едва ли можеше да е по-очевиден от начина, по който демонът откри мъртвия танцор. Сбръчканото му лице, зяпнало невиждащо към небето, изражението, издаващо смътна изненада, може би дори нагодование, с което прогласяваше окончателното разбиране, че както е бил остарял и прегърбен, не е могъл да изпълни точно онова движение. Че силният покот, който несъмнено бе придружил онова последно завъртане и пирует, несъмнено е бил лошо нещо. Демонът се съмняваше, че е имало публика. Още един тъжен факт, свързан с престарелите артисти, никой не ги гледа, никой не се интересува. Завъртане, пирует, изпукване, просване върху мръсния кълдъръм и лежиш там, не от никой друг, освен от дребните ядачи на плът, които обитават живото тяло и едва сега излизат навън да ядат. Порок винаги беше последното убежище за артисти. Когато не останеше нищо друго, винаги го имаше пиенето. Съмнителните апетити на плата. Прекомерните глезотии, поднасени на отрупани плата. Множеството възхитителни предсмъртни желания, които да се опитат сред безбройните вещества, които се предлагаха. Или ги бяха предлагали. В доброто старо време. Ала сега в Коент властваха добродетелите, праведни и върховни. И хората танцуваха по улиците. Е, някои просто се опитваха, само за да умрат в опита. Цветист финален жест Много такива имаше в днешно време. Да живееш чисто, да живееш с безупречна жизненост. Да умреш бавно. Да умреш внезапно. Но винаги да умреш, уви. Демонът, който като нищо можеше да е искал да умре, не можеше продължаваше да съществува под облика на скрити желания и така ставаше свидетел на неизменните реалности за тези тъжни смъртни. Снишаваха се и се мъчеха да избегнат неизбежното пробуждане на онези малки ядачи на плът. В края. В края беше краят и само краят. Горките човечета. Колко удоволствия, замисли се мрачно и неп, са наистина чисти, колко хора подминават неуязвимо множеството засади, които физическият свят устройва на пъти им. Това беше друг вид танц, с отчаяно пляскане на криле по петите и стилът бе изключително непривлекателен. Рязък, пестелив, отбранителен и конвулсивен до крайност. За демона беше потискащо да го гледа. В края на краищата, кое не убива, Ровещите му ръце напипаха нещо в смета за двореца на земните наслади и той го извади. Голяма бутилка от печена глина, спукнато дъно и изчупено гърло, но иначе. Съвършена. Демонът я измъкна и я огледа. Да, някога в нея бе имало алкохол. Неволната усмивка на Инеп се разшири и озари пъпчивото му мръсно лице, щом вдигна бутилката към носа си и вдиша дълбоко миризмата й от преди години, сигурно, още когато дворецът беше общо взето друг вид заведение, когато между стените му се предлагаше нещо друго вместо зелени листа. Увисналите му устни погалиха хладната глеч, обходиха гладкия и спъкнал печат на майстора. Червеният връх на езика пробяга по острия ръб на гърлото. Той подуши, подсмръкна, погали го с пръсти и седна в смета. Също както ги имаше малките ядачи на плът, имаше ги и малките невидими същества, които се вкопчваха в спомени за вкус и миризма. Щеше да му отнеме половината нощ, докато бутилката поднесе на сладата си. Чудил ли си се някога какво стана със страст? Очичките на Наусео мързала се присвиха сред меките гънки тластина, но единственият отговор, който предложи, беше шумно жлъчно изригване на газ някъде отдолу. Пресегна се смазна от сапа на ръка и откъсна тлъста ларва от купчината гнили зеленчуци. После грижливо я постави на изплезения си език. Кратко изпукване и след това мляскане. Понеже продължи Сенкер късната от всички, нас тя изглеждаше май-най. Упоритата. Може би изхъхри, но все точно за това изобщо не я виждаме. Махна широко с ръка. Тази глуха уличка показва жалката ни участ в днешно време, както е запусната и оставена на гладни плъхове, пъплещи личинки и свенливи спомени за отминала слава. Да не говорим за жалкия ни брат и Непков. Твои спомени, не мой рече Сенкер късната и сбръчка чипото си носле. Твоята слава беше прекомерна и твърде неистова за вкусовете ми. Не, тази уличка с тихата си скромност ме устройва напълно. Изпружи не толкова чистите си голи крака и се настани по-удобно в смета. Не виждам никаква причина да я напускам, още по-малко да се оплаквам. Аплодирам постоянството ти, каза на ОСО, и самоувереността, с която лежиш тук нощ след нощ и наблюдаваш смаляването ми. Погледни ме. Станал съм само гънки кожа. Дори миризмата около особата ми е станала от мръсна на мухлясала и землиста, сякаш не съм нищо повече от гниещ дънер на някоя неогрявана от слънце полянка. И бих могъл да изтъкна с извинение за привидната неделикатност, ти също си много по-малко от онова, което беше някога скъпа. Кой се е подавал на чаровете ти напоследък? Никой. Но признавам, че нямам сили да се притеснявам и за това и ще продължиш така, докато не изчезнеш, Сенкер. Тя въздъхна. Прав си. Трябва да се направи нещо. Например. О, ще помисля за това по-късно. Виж, хубава тлъста личинка. Изпълзя. Ей я там. Виждам я. Много е далече. Уви. Сенкер късната му се усмихна мило. Е, аз ще я хапна, благодаря ти. Съндъкът беше пълен с монети. Злато като слънчев залез и избеляло като пикня сребро, отровен блясък за изнорените очи на Емансипор Лизи. Нищо добро не идваше от богатствата, нищичко. Ние сме светци на славния труд, каза мъжът и мит фактало. Изглежда достойна титла, отбеляза Бочелейн стоеше пред двамата граждани на Куейнт, стиснал ръце зад гърба си. Емансипор беше наклал малък огън край пътя и сега приготвяше греяно вино против усилващия се студ. Скромните ежедневни шетни сякаш винаги водеха до нечувани, огромни злини. Винаги беше така, поне според него. Особено в компанията на господарите му. И сега усещаше, че се започва нещо наистина гадно. Достойна титла, казвате отвърна и мит, изглеждаше така, все едно току-що е глътнал шепа пепел. Така ли си мислите? Естествено отвърна Бочелен и повдигна очудено вежди. Току-що го казах. Ами, отчаиващо е, да ви кажа аз рече и мит и лявата му буза потрепна. Без работа съм. Сега прекарвам по цял ден в молитви с хиляда други светци. Светци! Единственото общо, което има между нас, е несръчна глупост или лош късмет, или и двете. Прекалено суров сте към себе си, каза Бочелайн, да спечелите такава благородна титла и... Човек трябва почти да умре, докато работи прекъсна го жената с груб глас. Грешки, злополуки, сляпа случайност това прави светците в Коент. Бучалайн се беше намръщил при прекъсването и сега се намръщи още повече и придърпа общитото си скоприна на метало по-плътно около себе си. Ако ви разбирам добре, обявяването в святост зависи от рани, понесени в служба на обществото. Много точно го казахте, отвърна и мит фактал. Да ви обясня за Куейнт. Всичко започна с внезапната смърт на предишния крал, некротусни хили. Обичайният тип владетел. Дребнав, зъл и покварен. Харесвахме си го много. Но после той взе, че умря, и трона пое малко известният му брат. И точно тогава всичко започна да се скапва. Жената продължи. Крал Макротус, изумително милия. Нищо мило няма в тази титла. А вие сте? Света е лас сил, сър. Една от работничките се спъна в мен скука за плетене. Прободеме в шията идиотката му с идиотка. Отцапах с кръв всичката вълна, а се оказва, че дълг не се прощава дори да си светец. Само, че как да го изплатя? Не ми е разрешено да работя. Нововъведен закон от вашия крал, значи. Емансипор разбърка греяното вино. Миризмата го замая по някакъв приятен, приспивен начин и той се отпусна на земята и започна да тъпче глинената силула с ръждивец и дърънг. Действията му привлякоха вниманието на двамата светци и Емансипор видя как Елас облиза устни. Такава е волята на доброването, рече и Мит Фактало на Бочелен. Макротус издигна култа към богинята на благонравието. Сега това е официалната и единствена законна религия на града. Емансипор присви очи, щом срещна погледа на жената. Щеше да е привлекателна, ако беше родена като някоя друга, прецени той. Но Елас Сил, светицата с прободената шия, можеше да е била или не жертва на злополука. Слугата поднесе горящ въглен към лулата си: спомни си смътно, че една стара вещица в родния му град печалния мол беше живяла със същите представи за доброване. Може би тенденцията се разпространяваше като някакъв ужасен мор. Имит фактало продължи. Новите забрани запълват цели томове. Списъкът на това което убива, расте ежедневно и лекарите трескаво търсят още и още. А всичко, което убива, е забранено, обясни Лас Сил. Кралят иска народът му да е здрав, а тъй като повечето хора не искат да правят каквото е необходимо за тях самите, макротус го прави заради тях. Ако искаш благословиите на богинята в отвъдния живот, трябва да умреш здрав, продължи и мит. Умреш ли нездрав, здрав, няма погребение, каза Елас. Окачват ти трупа с главата надолу на външната стена. Добре отрони Бочелайн. Как бихме могли да ви помогнем? Ясно е, че светостави не може да се отмени. А и ние, както виждате, сме прости пътници и нямаме армия. Макар че една ни гони, но емансипорзата и тази добавка за себе си. И Митфактало и Елас сил се спогледаха, след което мъжът наведе глава. Не е търговският сезон, но малвата се носи, тъй или иначе. Рибарски лодки и прочие. Потупа с пръст смачкания си нос. Имам приятел с добро зрение по този път, почна от върха на хълма хърба, тъй че веста дойде няколко пъти. Вие сте заговори тихо, Елас Сил, без да откъсва очи от Емансипор, докато той разбъркваше виното. Хвърли поглед към Бочелайн. Двама, но трима. Половината от последния град, който сте посетили, е на пепел. Недоразумение, уверявам ви, измърмори Бочелайн. Друго чухме ние и сумтя и мит фактал. Бочелайн се покашля, Намръщи се предупредително и светецът замълча. Трябва да се предположи, следователно, че както вие сте очаквали здравословното ни пристигане, така и вашият крал. Следователно, едва ли ще ни посрещне радушно. Макротус не се интересува много от приказките от съседни градове, Всичките са клоаки на поквара в края на крайщата. И съветниците му, и военните командири ли са толкова невежи? А дворцовите му магове? Тях вече ги няма, маговете. Прогони ги! Колкото до да останалите. Имит повдигна рамене. Макротус би погледнал с неприязан на такъв интерес, след като намеква за противни желания или за опасно любопитство най-малкото. Виното е готово обади се Емансипор. Двамата светци извърнаха жадни погледи към него и Ела Сил прошепна. Забранени са ни такива. Пороци. Слугата повдигна вежди. Абсолютно въздържание!» Не слушахте ли? Израмжа и мит. Всичко е незаконно в Куейнт. Никакъв алкохол, никакъв ръждивец, нито дърънг, нито приспивателни пръхчета. Нито за светци, нито за никого. А Елас Сил добави. Никакво месо също, само зеленчуци, плодове и риба с три перки. Клането е жестоко и освен това червеното месо е нездравословно. Никакви курви, никакъв комар добави и мит. Всички тия удоволствия са престъпни. В отговор е Мансипор и Сумтя изчука лулата си в тока на бутуша си и се изхрачи в огъня. Любопитно каза Бочелайн. Какво бихте искали да направим за вас? Узурпирайте трона. В смисъл да свалим краля. Именно. Да го свалим в смисъл да го премахнем. Да. Да го премахнем в смисъл да го убием. Светците отново се спогледаха. Но не казаха нищо. Бочелаин се обърна към далечния град. Склонен съм да предшествам приемането на предложението ви с предупреждение, последна възможност, ако предпочитате, да не казвате дума повече, а просто да си вземете парите и да се върнете у дома, а аз и антуражът ми най-безгрижно ще продължим към някой друг град. Значи предупреждението е следното. На този свят има по-лоши неща от един грижовен крал. Така си мислите вие, рече Елас Сил. Бочулайн ни отвърна с добродушна усмивка. Това ли беше? Попита и Мит Фактало. Никакви въпроси повече. О, още много въпроси, драги ми господине, отвърна Бочулайн. Уви, не вие сте тези, на които бих ги задал. Можете да си ходите. Рицарят на щастието им ветло от застана над кощето с плачещото бебе и погледна ядосано няколкото жени, които си говореха край кладенеца. Чия е това дете? Една жена се отдели от групата и бързо притича. Колики са, о, блестящо чисти! Нищо не може да се направи, уви! Лицето на рицаря на щастието почервеня. Абсурд, сряза я той. Трябва да има някакво лекарство, за да се накара това пале да замълчи. Не си ли чувала за последната забрана? Ревливите бебета трябва да се конфискуват поради нарушаване доброването на гражданите. Трябва да се занасят в храма на богинята, където ще ги научат на порядките на благонравие, като въпросните порядки включват клетви за мълчание. Нещастната майка беше пребледняла. Другите жени при кладенеца припряно засъбираха децата си и бързо се пръснаха. Но, заекна тя, лекарствата, които използвахме, вече са незаконни. Лекарства да станат незаконни. Ти луда ли си? Съдържаха забранени вещества. Алкохол. Дъранг. Вие, майките, сте замърсявали кръвта и духа на децата си. Самата мисъл за това го вбеси. Чудно ли е тогава, че такова тежко престъпление е било забранено? И смееш да се наричаш любяща майка? Тя вдигна кошчето. Не знаех. Ще си я прибера вкъщи. Твърде късно е за това. Махна с ръка и тримата достойни зад него притичаха напред. Сбориха се с майката за кошчето с детето и един от тях я мушна в окото. Тя изким тя, залитна назад и пусна дръжката на кошчето, а достойните забързаха с него по улицата. Жената заплака умолително след тях. Млък изрева им вет. Публичните прояви на чувства са забранени. Рискуваш да те арестувам. Жената падна на колене и започна да го умолява крайно непристойно. Почисти се, жено. Инвет се намръщи. И се радва и на милостта ми. После закрачи след достойните си сревливото задържано бебе. Скоро стигнаха до великия храм на богинята. Официалният преден вход с издигнатата платформа и четвъртития олтар отгоре, от който гласът на богинята периодично известяваше решенията и беше твърде публичен за донасяне на ревливи бебета, така че Инвет и достойните му отидоха до една странична вратичка и един от достойните почука ритмично. След миг вратичката се открехна. «Дайте ми това», каза Инвет и взе кошчето с пищящото почервеняло от рев бебенце влезе в коридора и затвори вратата. Жрицата срещу него, загърната в халат и вуали, но недостатъчно, за да прикрият прекомерната и пълнота, зяпна бебето с жадни очи и прошепна. Великолепно! Третото за днес. Богинята е възрадвана с новата си забрана. Изненадан съм израмжа им вет. Скоро ще имате хиляда ревящи бебета тук и как ще познае богинята покой. Жрицата щипна меката ръка на бебенцето и промърмори. Пълничко е! Добре, да. Храмовият покой няма да страда дълго. Инвет Лоуд се намръщи, дори малко се притесни, но после и сумтя пренебрежително. Не можеше да се съмнява в други слуги на богинята. Връчи и кошчето. Бебето, което се беше съдирало от рев от кладенеца до тук, изведнъж се смълча. Рицарят и жрицата се наведоха и огледаха око корените му очички. Като новоизлюпено връбченце промърмори жрицата, когато има сойка наблизо. Нищо не разбирам от птици отвърна им ветло. Тръгвам си. Тръгваш си, да на страницата на фургона кацна врана. Вятърът беше се усилил, след като слънцето бе огаснало рошеше парата й. Емансипория погледна намръщено и попита. Гладен ли е според вас? Бочелайн, който седеше на сгаваемо походно столче срещу слугата, поклати глава. Яле! Защо ме гледате така, господарю? мислех си, господин Ризи. О, не! За свалянето на този добър крал ли? Добър ли? Не разбираш ли, господин Ризи, колко съвършено зъл е геният на този крал? Всякаква въобразима тирания е възможна, когато е предшествана от идеята, че е задобруването на населението. Покровителстване. Разбира се, но когато е поднесено с ококорена невинност и искреност, какво да направи един гражданин? Да не годува от благодеянията. Едва ли не е когато вината е първото избрано оръжие от добродетелния мъчител. Не. Бочела им се изправи и се обърна към притъмнелия град. Приглади косата си назад с две ръце и очите му блеснаха в сумръка. Свидетели сме на гениалност, Чисто и просто. А сега ни предстои да противопоставим умовете си на този умен крал. Признавам, кръвта ми кипва буйно пред такова предизвикателство. Радвам се за вас, господарю. Ах, господин Ризи. Разбирам, че все още не схващаш заплахата, която този крал представлява за същества като теб и мен. Ами, честно казано, не, господарю както кажете. Налага се да обясня връзката ясно, с достатъчно простота, за да може необразованият ти ум да схване значението изцяло. Желанието за доброта, господин Ризи, води до искреност. Искреността на свой ред води до чувство за свята праведност, която поражда нетърпимост, от която бързо следва строга присъда, налагаща сурово наказание, предизвикващо всеобщ ужас и параноя. Което евентуално кулминира в бунт, водещ до хаос, после до разпад и оттам до край на цивилизацията. Бавно се обърна и изгледа Емансипор. А ние сме същества, зависими от цивилизацията. Тя е единствената среда, в която можем да виреем. Емансипор се намръщи. Желанието за доброта води до край на цивилизацията. Точно така, господин Ризи. Но ако основната цел е да се постигне добър живот и здраве сред населението, какво му е лошото на това? Бочелайн въздъхна. Ох, добре, ще опитам отново. Добрият живот и здравето, както казваш, налагат доброване. Но доброването е контекстно, относително понятие. Благодеянията се измерват чрез противопоставяне. Тъй или иначе, резултатът е самоувереност, а оттам непреодолимо желание да се наложи еднаквост сред тези, които са възприемани като по-малко чисти, по-малко щастливи непросветените, ако предпочиташ. Но еднаквостта води до скука, а след това до безразличие. От безразличието, господин Ризи, следва разпад като естествено следствие, а с него отново край на цивилизацията. Добре, добре господарю, изправени сме пред благородната задача да предотвратим края на цивилизацията. Добре казано, господин Ризи. Признавам, че намирам етичните аспекти на нашата мисия за удивително. Освежаващи. Имате ли план? Несъмнено. И да, в него ти ще изиграеш съществена роля. Аз. Трябва да влезеш в града господин Ризи. Ненатрапчиво, разбира се. И щом влезеш, трябва да изпълниш следните задачи. Незрящите очи дълго време се бяха взирали, без да съзират нищо. Не беше изненадващо, след като гарвани отдавна бяха изяли всичко, което имаше да се изяде в тези стари очни кухини. Не бяха останали клепачи, с които очите да мигат, нито някакви течности, които да докарат сълзи до съсухрените ръбове. И все пак некротусни хили, бивш крал на коент не беше чак толкова изненадан, когато видя как безформеното нещо бавно се заоформя, разшири се и изпълни гледката пред душата му, гледка, която до сега не беше нищо повече от мрак, радушното приветствие на бездната. След като бе издърпан обратно и принуден да обитава този съсухрен, на калван от птиците труп, увиснал на градската северна стена, плата, която някога, в по-добри времена, бе наричал своя, се оказа, макар и не изненадващо, все пак разочароваща. Още по-лошо той усети, че може да говори. Кой ми го направи това? Отвърна му глас някъде отдолу, но отдалече, може би на нивото на гърдите му. На това имам повече от един отговор, крал Некрутус. Въжето, с което душата му бе вързана към това тяло, не беше толкова стегнато, за да му попречи леко да се наведе, за да може да погледне надолу. Тъй, че успя да види двете врани, кацнали на ръждивия шип, издаващ се от стената, на който беше набучен трупът. А каза Некротус. Разбирам. Едната врана кривна глава. Така ли? Колко мило! Да. Дошли сте да обсъдите мен. Моя живот. Моята съдба. Всички изгубени любови на смъртните ми години на този свят. Само, че защо трябва да съм свидетел на този ироничен каприз? Всъщност, каза първата врана, бихме искали да обсъдим не теб, а твоя брат. Макротусли, Онзи суполив червей. Защо? Първо, защото сега той е крал. О, точка, разбира се. Трябваше да се сетя. Без наследници. Е, много копелета, но законите са изрични за това. Смятах официално да осиновя един, но пък той умря. А преди да успея да избера друг, умрях и аз. Да. Доста безотговорно каза първата врана. Във всеки случай, приятелката ми направи повърхностен на оглед на трупати и засече останки от отрова. Некротус се замисли за момент, после каза. Онзи старсак ме е подредил. Боговена бездната, не мислех, че е способен на това. По-точно продължи враната. Забъркал е удължаващите живота ти, алхимици, некротус. Което ми се струва странно предвид страста му към здравето. Аз обаче мамех, нали? Той мразеше това. Изобрети механизъм да ви кажа. Запълва цяла стая. Влиза в една сбруя и упражнява всичките си мускули. Всичките стави, движи го насам натам. Прекарва по половин ден там. Реших, че е полудял. Кажи ни за тази господарка на благонравието под Кани Говраната. Богиня. Несъществена. Строга, нещастна, но с като зурла на свиня, нали разбирате? Така е поне на статуите и идолите, които я изобразяват. Богиня. Така мисля. Вярва се, че обитава в една яма в Великия храм. Защо? Сега е официалната покровителка на града. Тази кръвожадна кучка. Богове на бездната. Ако не бях това съсухрено нещо, увиснало тук, щях да. Щях да. Ами, нямаше да е така. Е, крал на Кротус. Трябва да изтъкна, че не сте сам тук на тези стени. Нима? Тъй, че сега ви питам, склонен ли сте да съдействате в свалянето на вашия брат, краля на Коент? По-добре, отколкото да вися тук. Да чуем плана ви, гаржета. Емансипор опикаваше един храст и слушаше чуроликането на птиците, които поздравяваха утрото. Погледни по-добре тази жълта и тъмна струя господин Ризи. Гласът го сепна. Господарю! Вие, а, изненадахте ме. И струята ти секна, да, вярвам, в случай, че те интересува, че няколко малки магии биха могли да я променят тъй, че от нея този нещастен храст да разцъфти. Но както казах, я по-добре, господин Ризи. След няколко дни ще се изумиш, че е чиста почти като прясна вода. Емансипор приключи с няколко последни тръскания, загащи се и затегна припряно вървите на панталона си. Не ви разбирам, господарю. За да пребиваваш в града, без да се набиваш на очи, господин Ризи, ще трябва да се въздържаш от всякакви нездравословни глезотии тъй че като нищо може да се върнеш от тази мисия нов човек. Емансипор го зяпна. Да се въздържам. Напълно. Не мога ли да? Категорично не, господин Ризи. Сега смъкни съответните неподходящи неща от себе си. Тълпата търговци долу на пътя достига идеална гъстота. Не искам да ходя там, О, но ти си на работа при мен, нали? Договорът ни предвижда. Да, да. Разбира се, господарю. И добави с вече по-спокоен тон. Не мога ли поне да закуся преди да тръгна? Е, добре, закуси. Никой не може да каже, че съм жесток, господар. Върнаха се при огъня и Ризи бързо напълни лулата си с ръждивец и дърънг и запечатаната с восък за пошалка на бутилка вино. Щом приключиш, каза Бочелайн, тук край пътя има малко дифа на сон. Сдъвчи от перестите листа. Би трябвало да прикрият всевъзможните миризми, излъчващи се от особата ти. Жалко, че не можем да намерим див чесън, лук и барабонки от скункс. Не прекалявай с виното, господин Ризи. Няма да е добре да се клатушкаш и да залиташ пред портите на Куейнт. Изпускаш толкова дим, че може да задействаш противопожарната команда на града. Мислят, че вече ти стига, господин Ризи. А на сонът? Копаре, господарю. Нима. Е, все едно. Емансипор отиде до туфата, заскуба тънките стръкове и въздъхна. Чувствам се като проклета гасеница. От белите с черните шарки ли? Попита Бочелайн. С удоволствие мога да те уведомя, че те се превръщат в най-красивите пеперуди. Емансипор го зяпна. Господарят му му отвърна със същото. След миг мълчание, Бочелайн се покашля и каза. Е, Хайде, върви! Имит Фактало крачеше вяло по улица бързоходеца, и половината му лице потръпваше от някакви странни тикове. Бяха започнали преди няколко дни, следствие от раната, която бе получил в главата и за която бе помислил, че е напълно оздравяла. Но сега. Сега в добавка към тиковете го спохождаха и странни мисли. Желания. Забранени желания. Чудеше се дали с Ела сил бяха постъпили правилно. Но вече беше твърде късно. Онзи магиосник, Бочелайн, беше. Плашещ. По особен, свръхестествен начин. Всяка топла мисъл никога не беше влизала в смъртната му душа и всичко, което се тееше вътре, беше тъмно и студено. А историите, които беше чул, разправяха, че имало втори магиосник, склонен да се крие и с крайно корисни апетити. Тайче. Зло. Понятие, за което и Мит рядко се беше замислял, но което сега го глождаше. У стария некротусни хили не беше имало нищо особено добро. Обичайният набор на здравословни капризи, присъщи за хората с абсолютна власт. Двайсети на потиснически закона, предназначени, както обясняваше Еласил, да обогатяват краля, та да може да се отдава на разгул за сметка на простолюдието. Но ако си плащаше десятъците и не убиваше или крадеше някоя важна особа, човек можеше да си изкара живота, без нито веднъж да си навлече беля. И, разбира се, системната поквара течеше надолу много лесно, отровата на цинизма заразяваше и най-низшия страж толкова, колкото и краля. Подкупът решаваше повечето проблеми, а където не можеше, правеше го бързата и брутална жестокост. С други думи, животът беше прост, праволинен и понятен. И може би зъл. Сапатията, безразличието, смълчаливото приемане на безчувечността. При жесток крал имаш жестоки благородници, от там жестоки търговци и тъй нататък, до жестоките улични псета. И все пак и мит фактало копнееше онова време да се върне. Защото, оказваше се, един добронамерен крал, крал, обсебен от добротата, налагаше на всички под себе си определено ревностно усърдие, от което произлизаха всевъзможни видове жестокост. Породена от суров справедлизъм, Елас Сил настояваше, че такава дума съществува, а ако не я беше имало преди, вече я имаше яростната страст в практиката да се наложат благородни идеали без гъвкавост или състрадание се оказваше също толкова унищожителна за човешкия дух, колкото злините, които на Крутус и неговата пасмина бяха успели да причинят на хората. Злото имаше безброй лица и някои от тях бяха съвсем явни и дори добронамерени. Докато други, като това на Бочелайн, не издаваха нищо, нищичко. Имит не можеше да прецени кое от двете е по-плашещо. Стигна до дома на Ела Сил и почука три пъти, както диктуваше обичаят, след което влезе, както вече позволяваше законът, тъй като интимността изкушаваше към интимни неща. И я видя да излиза от задната стайчка зад завесата, като си оправяше туниката. Изражението й бе определено гузно. Имит спря на прага, замръзнал от ужас. Кой е там отзад? Попита я е строго. Ще го кастрират. А теб? Теп. О, ям лъкни. Никой няма отзад. И ми ти я зяпна. Ти си мастурбирала. Това е незаконно. Никой обаче не е доказал, че е нездравословно, нали? Не физически, емоционално е нездравословно. Има ли някакво съмнение в това, Елас Сил? Умът ти се поддава на ниски страсти, а ниските страсти водят до безсрамни желания, а безсрамните желания водят до изкушение, а изкушението води до край на цивилизацията. Знам. Е, какво искаш, имит? Ами, е, дойдох да се, е, изповядам. Тя пристъпи към него, миришеше на жена и каза с презрение. Да се изповядаш ли, и мит фактало? И какво трябва да изповядаш на колега светица, ако не е изкушение? Ти си лицемер. Изповядвам дволичието си. Е, доволна ли си? Имам импулси. Е. О, я стига, Елас седна на един стол. Всичко е толкова жалко, нали? Чули. Вече крадат бебета. Ако реват, нарушават закона. Ако деца играят на войници на улицата, нарушават закона. Погледна го и попита. Направи ли си полагащите се упражнения днес? Не. Защо имаш тикове? Не знам. Сигурно е страничен ефект. От добрия живот. Много смешно. Е, дали да не се поупражняваме заедно? Имит при сви очи. Какво имаш предвид? Нещо много незаконно. Гостуването ти ме прекъсна. Това не е упражнение. Много потискаща изповед правиш и мит фактало. Разбира се, мога да я приема като предизвикателство. Отвратителна си. Той преглътна. Кажи още отвратителни неща. Докато мине през градските порти, Емансипор Ризи беше станал вир вода. Нервите му се бяха изпънали и му се гадаше. Не, че го спряха. Сигурно е от прахта и миризмата на волска и мулешка пот, каза си, докато се буташе напред между селените, подкарали натоварените си талиги през тесния проход. С благословията на Опон щеше да е изпълнил задачата си за ден и да може да се върне към нормалния начин на живот. Или поне толкова нормален, колкото бе възможно на работа при двамата му зловещи господари. Надяваше се, че жена му си живее добре с приходите му в печалния мол. Хлапетата щяха да са на училище все още, макар че големия като нищо можеше да са го взели за чирак вече. Четири години бяха минали в края на крайщата. Цял живот, предвид това, което бе преживял след онзи съдбоносен пиански ден, когато почука на вратата на бочела им в гостилницата при злочестия щеше да си е намерила и любовници вече. Да. Моряци, рибари, може би дори някой друг войник. Не изпитваше кой знае какво нагодование заради това. Самотен живот е това. Майка без съпруг край нея. На 20 крачки от портата спря и застана в страни от нижещите се коли и мучащите животни. Огледа се замислено, мъчеше се да определи какво му е различното тук в сравнение с безбройните други градове, които бе виждал. Беше по-кротко. Първо. От дясно в края на един тесен проход имаше нещо като площад, на който стояха в редици граждани, махаха с ръце и подскачаха на място. Зачуди се дали също не са светци, спукнати черепи и вече съвсем побъркани. Мяркаха се няколко хлапета, но нито един просяк обаче а пък улицата изглеждаше изненадващо чиста. Ако това се водеше добър живот, не беше толкова зле. Разбира се, нямаше да продължи дълго. Не и след като Бочелайн и Корбал Броуч замисляха краха му. Жегна го съжаление. Какво правиш тука? Еман Сипор се обърна. Извинете! Жената, застанала пред него, беше с бяла лъскава броня и с бяло на метало, общито с златиста коприна. Лицето й бе като на мраморна статуя, изваяна от творец, обсебен от идеята за съвършенство, чак до бледата пудра по бузите и от двете страни на правилния леко вирнат нос. Червената лъскавина по устните й придаваше вид все едно току, що изпила шише кръв. Студените твърди сини очи се бяха впили в него с високомерно пренебрежение шляете се, гражданино. Всъщност се колебаех. Жената примига и се намръщи. Има ли разлика? Разбира се, отвърна Емансипор. Помисли дали да обясни разликата, но се отказа. Е рече тя, колебанието също не го обичаме много. Тръгвам си по пътя тогава. Да, но, първо, къде отивате? Ако се съди по ви, сте някакъв чужденец, не го отричайте. Имаме притеснение с чужденците. Имат бунтовни идеи. Трябва да науча всичко за вас, като започнем с причината да дойдете в Коент. Хайде, говорете. Тирадата й беше привлякла зяпачи япачи и всички те гледаха Емансипор с неприкрито подозрение и чакаха отговора му. Капки пот избиха по сбръчканото му чело. Бочелайн трябваше да отговаря на тези проклети въпроси. Или още по-забавно, Корбал Броуч с безизразните му черни, като маниста очи и с кротката му вяла усмивка. Осени го вдъхновение и той се облещи на строгата жена. Коя си ти? Главата ме боли. Къде сме? Тя се намръщи още повече. Аз задавам въпросите. Какво стана? Попита Емансипор. Събудих се край портата. Аз. Работех. Работех, да. С бригада. Почиствахме канал Ниров. Имаше един голям камък, казаха да го махнем и. Забутахме го. После – болка. В главата ми. Кълна се в богинята, дори не знам кой съм. Тълпата ахна. После някой извика. Той е светец. Провъзгласен ли си отрицар на щастието? Попита жената. А, не знам. Не помня. Може би кой ден сме днес? Някой от тълпата отвърна. Денят на светия бар, о, избрани! Седем месеца, възкликна Емансипор. След това се изруга на ум. Беше прекалено много. Какво си мислеше? Седем месеца. Рицарят на щастието пристъпи към него. Седем месеца. Ами. Така и изломоти емансипор. Коя година сме сега? Идиот. Влушаваше нещата още повече. Втората година от царуването на Макротус. Макротус възкликна слугата. Бъбрив глупак такъв. Спри. Ново вдъхновение и емансипор завъртя очи и се свлече върху камъните. Тълпата се развика, приближиха се няколко души. Заговориха. Значи е той, а най-първият светец на славния труд. Каза седем години, нали? Сигурен съм. Седем. После рицарят на щастието изръмжа. Митът за първия светец. В смисъл, толкова съм търсила и така и не го намерих. Освен това, този е чужденец. Първият светец не може да е чужденец. Но, блажени рицарю на щастието, настоя някой, всичко, което каза той, съвпада. Първият светец, предвестникът на всичко, което дойде. Кралските пророчества. Знам кралските пророчества, граждани! Сопна се жената. Внимавайте да не реша, че спорите шумно на обществено място. Някъде от по-далече прогърмя глас. Какво става тук? Жената отвърна с известно облегчение. А. Инветлоут. Ако благоволите, помогнете в решаването на тази ситуация. Мъжкият глас се приближи. Ситуация ли? Ситуациите са нежелани, Сторкул Пърч. Дори редовири рицар като вас трябва да знае това. Старая се да разпространявам съгласие навсякъде. О, най-чисти от паладините! И би трябвало, за да не се окажат действията ви изключителни или да не дава господарката, уникални. Не се смятате за уникална, нали, Сторкул Пърч? Гласът ти изведнъж и стеня. Разбира се, че не. Чистотата на вродената ми посредственост е абсолютна, най-чисти. Мога да ви уверя в това. Какво става тук? Кой е този изпаднал в безсъзнание човек? Настойчивият гражданин побърза да отговори. Първият светец, най-чисти паладин на добротата. Човек без памет за последните седем години тогава защо е в безсъзнание? Не издържа на разпита на рицаря на щастието. И пак припадна. Благословена да е господарката, че пристигнахте. Никакъв отговор или отрицание не последва от страна на Сторкол Пърч и лежащият в краката и емансипор за миг изпита съчувствие. Това бързо отмина. Нека да се пържи, реши той, отвори очи, което бе забелязано моментално и ги впи в жената рицар. Последва нов стон и ново престорено изпадане в забрава. Пак, ах на гражданинът. Пак припадна, що ме видя. Вървете си, Сторкул Пърч заповяда Инвет и чакайте рицарската присъда в дневния храм на добротата. Отвърнаха му с приглушено. Слушам, най-чист паладин. Емансипор чу как бутушите й заскърцаха и се отдалечиха. Събудете се, първи светец каза им лоут. Беше идеално. Очите на Емансипор изпърхаха озадачено и се впиха в грубото, и сечено, като от камък лице на рицаря в броня, застанал над него. Аз никога не съм ви виждал промълви слугата, но познавам душевната ви чистота. Вие трябва да сте паладинът. Трябва да сте им вет лоот. Твърдите сини очи на мъжа блеснаха от задоволство. Прав сте, първи светец. Има едно малко известно пророчество, че аз ще съм този, който ще ви намери и ще ви отведе при краля. Достатъчно добре ли сте, за да станете? Емансипор се изправи с усилие и залитна. Здрава ръка в метална ръкавица му помогна. Елате, първи светец на най-славния труд. Коленете на слугата се подкосиха и паладинът побърза да го задържи. Какво има, приятелю? Попита с тревога инвет Лоуд. Без да обръща внимание на тълпата, която ги бе обкръжила, Емансипор отново се изправи и погледна паладина. Ви. Видение. О, най-чисти. Ужасно видение, Ужасно звучи, наистина. Какво видяхте? Емансипор леко вдигна глава. Трябваше да измисли нещо и то бързо. Само за вашите уши и за ушите на краля е, за никой друг. Дори и за великата жрица на богинята. О, да. За нея също. Тогава да тръгваме. Ето, подпрете се на ръката ми. Рицарят на щастието Сторкол Пърч се подпря на задната стена на дневния храм. Гледаше право пред себе си, но не виждаше нищо. Заливаха я вълни от страх. Беше обречена. Рицарските присъди никога не бяха в полза на съдение. Самата тя бе участвала достатъчно много пъти, за да знае, че това е неотменима истина и добре помнеше тайното вътрешно наслаждение – когато добавяше гласа си към хора на обвинителите. Престъпленията против добротата бяха неоспоримо най-сериозните и тази сериозност ставаше все по-сериозна. Намръщи се на тази мисъл, след което поклати глава, изведнъж оплашена да не би да губи разсъдъка си. Но пък може би така щеше да е най-добре. Овита като пашкул в безумието си преди мига на присъдата. Проклетият инвет Лоуд. Всеки рицар на щастието знаеше, че митът за първия светец е пълна измислица. Онзи чужденец не беше нищо повече от възползвал се от удобната възможност мошеник, достатъчно хитър, за да заложи на суеверието и в същото време да погаделичка самолюбието на Лоот. Ако някой заслужаваше осъждане, това беше паладинът на чистотата, крачещ изграда в заслепяващия облак на безупречната си праведност, облак толкова гъст, че да задави и най-здравите граждани. Имаше ли нещо, което да може да използва? Не беше ли се поставил инветло от над всички останали? Не трябваше ли и той да е подвластен на скромността и здравословната посредственост? Смееше ли да му се опълчи? Ще ме изяде жива прошепна тя. Кого заблуждавам? Той вече точи шипа за мен на стената. В името на богинята трябва ми пиене. И след това възклицание затвори уста толкова рязко, че зъбите я изтракаха. Огледа се бързо и с облегчение видя, че наблизо няма никого. А после нечи и ти хриплив глас прошепна. Спомена ли някой за пиене? Сторкол пърч рязко извърна глава. Гласът сякаш бе дошъл някъде точно до нея, но нямаше никого. Кой си ти? Къде си? Надуших много сладка следа. Рицарят на щастието погледна надолу и видя малка пишно облечена фигура лежеше до десния и бутуш. Не ме ли познаваш, Сторкол Пърч? Вярно, тези дрехи не ми стоят добре. Бяха на танцор, Въртели са се вихрено в обраден танц. Глупак израмжа сторко. Тези дрехи са били на марионетка. Ето, виждат се и конците. Кукла ли? Отвърна стънак, гласец съществото. О! Ужас! Ти си порок! И Непков! Защо не си мъртъв вече? Ти не разбираш. Единственото, което можах, беше да допълзя до теб. Съблазанта на желанието ти. Чув го. Сбъркал си. Ах, лъжа. Добре. Лъжите са хубаво нещо. Нали започвам от тях? Тихо. Ще ни чуят. Все по-добре и по-добре. Да, ще си шепнем двамата. Пиене, нали? Спирт, нали? Хванал съм следа, която води навън през портата към сушата. Следа, ухаеща на всевъзможни глезоти, казвам ти. Алкохол, ръждивец, дърънк. Вътрешната порта. Ами, аз току-що бях там. Някой е влязъл в града, скъпа. Някой. Чужденец. Да, чужденец. Знаеше го. Трябва да проследим дирята му назад, двамата степ, сторкол пърч. Трябва. Тя се замисли. В ума й се завихриха образи. Драматични обвинения, сцени на триумф и нападението на чужденеца и на Инвет Лоуд. Но нямаше да е добре да действа прекалено бързо. Не, двамата трябваше да са свързани много по-сложно един с друг, всеки защитник на другия в голямата им измама. Да, вече можеше да го разбере. Скоро в Коен щеше да има нов защитник на чистотата. Но първо. Добре и Непков. Ще го проследим. Великолепно. Вдигни ме тогава, жестокосърдечна моя. През вътрешната порта и навън, на открития път. Тихо. Много високо говориш. Наведе се и вдигна хилавото същество, в което се беше стопил някогашният инепков. Не говори прошепна му. Докато не сме в безопасност. Когато приближи портата, един от стражите пристъпи на пътя и впи очи в нея. Добри рицарю, какво носиш? Едно ужасно дете отвърна тя. Заразено е. Мъжът се дръпна. Заразено ли? Децата не са невинни, а само неопитни често срещано заблуждение. Това тук е шумно, пакостливо, агресивно и мисли само за себе си. Изключително дете значи. Както би ти казала всяка майка, току-що описах всяко дете на този свят. Тъпо мулешко говно такова. Всъщност, толкова изключително, че нямаме никакъв избор, освен да го махнем от града. И какво смятате да направите с него? попита стражът. Да го оставя на вълците. Да го пусна в кож да го отнесе отливът. Да го продам на зли, но нищо не подозиращи търговци на роби. Още не съм решила, страж. Сега, ако обичаш, се отдръпни, за да не би изпаренията от това нещастно дяволче да те отровят стражът направи още една стъпка назад и махна нервно да мине. Що ми излязоха на пътя, тя каза. Добре, вече няма никого наблизо. Сега на къде? Право напред отвърна и неп. 40 крачки, после наляво по черния път, нагоре по хълма. На самия връх. Богове на бездната, миризмата е толкова силна и, ах, колко приятна! Най-низките и желания се събуждаха с всяка стъпка напред. Много притеснително. Вярно, някога, преди много време, беше изключително глезено същество, сладка изкусителка, служеща на същия този демон, който сега носеше под мишницата си. Като мед в капан за оси, като космата мишка в змийско гнездо, като курва на прага на храма. И беше хубав, макар и отровен живот. Призна си, че и липсват онези дни или нощи по-скоро. И все пак, ако чужденецът и им ветло от некрояха скорошната и гибел, знаеше, че щеше да продължи с новия си неопетнен живот като рицар на щастието, чиста в помислите си. Е, добре, повечето пъти и в благочестивите ограничения на здравословния живот на и вдъхваща страх, представителна и извисена много на токаяната маса нещастници, изпълнили улиците на Куейнт. Нещастници, които не заслужаваха нищо друго, освен презрението й. А имаше една малко известна истина. Здравословните порядки трябваше вече забележително да са повишили продължителността на живота, но самият стрес от усилието убиваше хората като мухи явно средният гражданин не беше достоен за задачата да живее добре. И мреше от упражнения и прекаляване с зеленчуци. Хирурзите докладваха, че най-честото оплакване напоследък било запек. Ха! Промълви тя задъхано, докато се катереше по черния коларски път. Това, което му трябва на града, е едно хубаво изсиране, да, за начало отвърна и Непков. Да, наистина, едно добро изчистване на системата. Експлозивно изхвърляне на. Млъкни изръмжа му сторко. Говорех на себе си. Не ми прозвуча, така и сумтя демонът. Е, така беше. Просто така ми се стори. Сбъркал си. Съществото се завъртя под мишницата и мършевите крайници се сгърчиха. Добре. Добре. Съжалявам. Това си го биваше, каза трети глас. Дойде някъде от върха, три крачки напред. Сторко успря и вдигна очи към мъжа там. Какво? Какво си го биваше? Вие сте Ван Трилок, нали? Говорите с корема си. Възхитителна професия, винаги съм си го мислил. Изпълнена с тайнствена магия и душевна странност. Не е из изръмжа и Непков, който продължаваше да рита и маха с ръце. Сивобрадият изящно облечен мъж почти се усмихна. Моля ви, а двамата аз съм изключително възприемчива публика и ще останете доволни от благодарността, с която ще ви се отплатя за представлението. Аз съм Рицар на щастието Сторкол Пърч, а не фокусник с гласове. Кой сте вие и какво правите тук? Бивак ли е това на билото зад вас? Отговорете на въпросите ми по дяволите в името на богинята на благонравието. Отговори, добави със злобно хриптене, демонът. Мъжът плесна с дългопръстите си длани. О, много добре, наистина! Рицари демон изреваха възмутено. Великолепно! Сторкол Пърч захвърли демона на земята и закрачи към непознатия. И Непков запляска в прахта зад нея и извръщя. Надушвам ръждивец. Чужденецът отстъпи крачка назад и тънките му вежди се вдигнаха. Изключителна драма и най-висше чародейство, след като не виждам конците. Млъкни, жалко псе. Сторкул се обърна към фургона наблизо и двата костено вола, които се поклащаха тъпо, какъвто навик имат воловете, макар че когато добичетата извърнаха глави към нея, потръпна, като видя черните им като оникс очи. Наблизо имаше останки от огън, а до кръга от камъни на земята се търкаляха две празни бутилки от вино. Алкохол Както подозирах. Нахвърли се върху чужденеца. Незнанието на забраните не е приемлива защита. Би трябвало да ви арестувам и да. Момент прекъсна я е мъжът, вдигна пръст и го опря на брадата си. След като незнанието на забраните може да не е приемлива защита, какво да кажем за незнанието на това, което представлява приемлива защита? Какво? Какво да кажем за вашето незнание за подходящото обвинение, което трябва да се предяви срещу мен?, запита чужденецът и пръстът му затупа в ритъм по брадичката му. Имате ли приемлива защита по отношение на това? Знам, кои са подходящите обвинения. Тогава защо сте толкова неясна за тях? Не съм неясна. Ах, каза той с лека усмивка и лениво завъртя пръст млъкнете и двамата, вресна демонът, след като допълзя до билото. Сторкол Пърч забравили желанията си? Забрави ли какво ни доведе тук? Тя се обърна рязко и изгледа и Непков, като едва сдържа импулса да го стъпче. Овладя се и отново се обърна към чужденеца. Демонът е прав. Не съм тук в качеството си на рицар на щастието. Рицар на щастието, Разбирам рече чужденецът и кимна замислено. След това кроткият му поглед се плъзна към Инепков. И истински демон, макар и доста смален. Доста подходящ за орнаментални функции, между другото. Ако си имах мантия. Уви, такива са превратностите на пътуването. Мантия. Исъска възмутен демонът. Аз бях гигант някога. Тиранът на хедонизма, така ме наричаха. Демонът на порока, проклет фокуснико, нямаше равен. Всички ми се кланяха дебелина, мързел, дори страст. В коент ли си се показвал? попита мъжът. Колко необичайно! Виновникът за тази твоя показна екстравагантност. Бих се радвал да се запозная с тази жена. Сторкол Пърч кривна глава. Жена ли? Откъде знаете, че е жена? Мъжът я изгледа за миг и се обърна. Хайде, приятели, седнете с мен край това скромно огнище. Тук, в багажа на слугата ми, ще намерим съвсем нескромен запас от забранени вещества, убеден съм. Махна към купчината пепел блесна магия и близкият храст лумна в пламъци. Мъжът се сепна. Моите най-смирени извинения. Беше неволно, уверявам ви. Махна отново, в огнището се появиха дърва и запръщяха, преди да се разгорят. Храстът междувременно продължаваше да гори и бълваше нагоре езици пламък със странни цветове. Сторкол пърч го изгледа на криво и пристъпи към огъня. И Непков запълзя зад нея с тихо пъшкане и задъхан, като че ли се беше запътил към бутилките вино. Не мислете, че съм дошла тук с намерение да се отдам на нездравословни навици. Нездравословни, казвате рече мъжът и широкото му чело се намръщи, докато ровеше в турбата от мачка на кожа. Въпрос на мнение определено. Аз лично предпочитам най-вече вино. Смятам го за здравословно и в умерено количество, за тонизиращо. Тъй, че нищо вредно. Умъртвява мозъка, отвърна тя строго. Уврежда го дълбоко и с нарастващ ефект. Още по-вредното е, че атакува кръвта и разхлабва естествената дисциплина. Естествена дисциплина ли? богове на бездната, каква странна представа. Нищо странно няма в нея настоя тя. Това е механизмът, прилаган от инстинктивното желание за здраве. За разлика от добруване. Здраве и доброване не са в опозиция. Доста категорично твърдение, госпожице Пърч. О, извинете, бях неучтив аз съм Бучалайн. Както ме виждате, нищо повече от кротък пътник, без никакво намерение не, наистина да отсядам в хубавия ви град. Какво име е на воловете ви, Бочалайн, настоя тя? Очите им. Рядка порода. И Непков допълзя до първата бутилка вино, изпънал глава и изплези език към гърлото. Нях, Хе, не, не. Нях. Езикът му заблиза тъмното стъкло като език на котка. А, ето, каза Бочелен, що ми извади няколко неща от турбата. Ръждивец. Дърънк под форма на сухо листо и на меко топче. Бял нектар. Къде, в името на гуглата, го е намерил това, чудя се. Опиумутурл. Хеме, набор лекарства, всички свързани с тупора, прилаган за успокоение на силно изпънати нерви. Не знаех, че флегматичният ми слуга страда от подобни неразположения. А, ето и малко вино. И прасковен ликьор, и крушов ликьор, а тук и малко китова сперма. Кралице на сънищата, какво ли прави пък с това? Все едно, всеки от нас по свой начин е едно тайнствено чудо, нали? Е, сигурен съм, че господин Ризи няма да негодува, че сте опитали от изобилния му запас на сладете се колкото желаете. Аз лично ще пина от това фаларийско вино. Сторкол пърч зяпна изобилието от забранени вещества. От устата й се изтръгна стон. Зад официалния вход имаше дълга широка колонада, обградена от двете страни с трупове, положени в ковчези. Капаците бяха от стъкло, мътно и мехурчесто, но недостатъчно, за да скрие обитателите им, уви. Подредени между тесните мраморни колони, множество замъглени и съхнали очи сякаш проследиха Емансипор и Инвет докато те вървяха по широкия проход. В другия край имаше голяма двукрила врата. Здравите мъртвци обясни паладинът на чистотата, докато крепеше с едната си ръка кретещия до него слуга, Както можете да видите, всички те са добре. С чист дух и здраво тяло. Блестящо доказателство за наградите, които следват живот, неопетнен от мръсните пороци, които мъчеха някога населението ни. Защо са тези гримаси на лицата им? Попита Емансипор. Богинята взима повечето смъртни в прегръдката си състрадания на дебелото черво. Смърт от запек усърдието на здравословния живот. Много граждани прекаляват сядането на трева. Трева ли? Нямате ли спомен за такива неща? Всъщност, как бихте могли? След като сте станали светец по времето на некротусни хили. Трева, разбира се, чудесният заместител на месото. Хирурзите ни са аутопсирали всякакви видове трупове по-рано, често разрязваха стомаси и намираха плътни късове месо, останали в несмлян вид години наред в жертвата. Наистина ужасно. Сега, разбира се, намират топки трева, което, както можете да си представите, далеч не е толкова отвратително откритие в края на крайщата крави умират от това непрекъснато. А сега и крави, и граждани ще се изненадате от приликите Първи светец. Емансипор погледна паладина и видя на зачервеното му лице някакво мрачно задоволство. Инвет Лоуд продължи. Погледнете този труп тук. Ето този, за момент. Спряха пред един от ковчезите. Виждате ли равномерната бледнина? И колко блестяща е тази новопораснала коса. Това, приятелю, е красота, паметник на превъзходното здраве. Самата истина от Рони Емансипор, зяпнал като омагиосан разкривеното от болка лице на нещастната дама за цинка зеленото стъкло. Предполагам, че близките й са много горди, че е изложена тук. О, не отвърна им вет Лоут, ни най-малко. Лудостта ги порази всички до един при смърта и няма да ви излъжа, ако каже, че гладът им за месо ги накара да изядат повечето от левия и крак увития. Да, тъй че останалите от семейството и ще ги намерите на шиповете на стената. Емансипор зяпна същисано паладина. Какво би могло да тласне най-близките и към такова нещо? Морална слабост, първи светец. Истинска напаст е, винаги готова да пръсне заразата си сред гражданите и това е най-голямата отговорност на рицарите на щастието да се грижат такава слабост да се изкоренява и да се качва високо на стените. И мога да ви уверя, днес сме толкова заети с това, колкото и преди година, може би дори повече. Нищо чудно, че има толкова малко хора по улиците. Усърдие, първи светец. Безкрайно задължение, но е по силите ни. Продължиха пътя си по сумрачния коридор. Но ней? Онази жена, която ме заговори първа каза Емансипор. Сторкол Пърч. Държа я потоко от доста време. Беше проститутка. Преди забраните. Пропаднала жена, същество на отвратителни пороци, съблазнителка към ужасен хедонизъм, изключителна заплаха за цивилизацията, толкова внезапното и обръщане към благочестив живот мигновено ме направи подозрителен. Добре се справихме двамата с вас, като я изобличихме. Ще бъда осъдена още тази нощ. Емансипор потръпна, обзет от гузна съвест. Не може ли да има втори шанс, паладине? Ах, вие наистина сте светец с тази ваша състрадателност. Отговорът е: "Не, не може." Самата идея за погрешимост е измислена, за да освободи смъртните от отговорност. Ние можем да сме съвършени и вие можете да видите истинското съвършенство, крачещо тук, до вас. Постигнали сте съвършенството? Да. Аз съм съвършен. И да се оспорва тази истина означава да издадеш собственото си несъвършенство. Стигнаха до двукрилата врата. Инветлоот посегна към големите хълки, но крилото от дясно изведнъж се отвори и смазано се на паладина с влажно хрущене. Той залитна назад и от лицето му швирна кръв. Емансипор се олюля, подхлъзна се на кръвта, залитна напред през отворената врата и главата му се натресе в корема на една същи са на слугиня. Дъхът изригна от гърдите й и след като Емансипор падна по очи на пода, жената рухна върху него, а голямата купа, кацнала на главата й, се завъртя, голямо колкото мозък кълбо мокра трева изхвърчава въздуха като нещо оживяло, плесна долу и се хлъзна с зеленика в сос по плочите. Точно под левия бутуш на Инвет лоот, който тък му пристъпваше напред. Паладинът се подхлъзна и тупна на пода на задник. Емансипор изпъшка, избута жената от себе си и се превъртя на страни. Видя зад себе си в коридора оплискания в зелено паладин, слугинята най-сетне си поедъх, опулила очи и зяпнала в паника. А някъде от стаята до ушите му стигна странен механичен звук, който се повтаряше в непрекъснат равнодушен ритъм. Той примига да махне сълзите от очите си, надигна се на четири крака и надникна. В стаята се извисяваше огромна машинария в желязна рамка, с всевъзможни колела, въжета и жици, а сред нея, овързана с ремъци и подплатени метални гривни, се виждаше човешка фигура беше увиснала във въздуха на цяла ръка разстояние от пода, сякаш мъжът се катереше във въздуха, макар и окован, и чорлавата му глава бавно се полюшваше в ритъм с всевъзможните оси, скрипци и храпове. Механизмът беше толкова голям, че нямаше начин да се доближи до фигурата, увиснала в центъра му и гръб към вратите. Беше ясно, че крал Макротоской друг можеше да е, изобщо не е чул суматохата на входа продължаваше да се упражнява, без да спира ритмично, упорито и в непрекъснато движение. Инвет Лоуд залитна през отворената врата с отцапано лице и рукнала от счупения му нос кръв. Изплюи при свитите му от болка очи, се впиха в слугинята, която още седеше на пода. Курвенско изчадие Убиец на цивилизацията Ще те осъдят тук и веднага. Крал Макротус не обърна никакво видимо внимание на този рев. Ръцете му се вдигаха в ритъм, краката помпаха отдолу, изглеждаше ужасно измършевял и в същото време странно отпуснат, сякаш кожата му бе изгубила всякаква гъвкавост. Емансипор се изправи с пъшкане. Паладин на чистотата, това беше случайност. Случайностите са признак на слабост. Инвет Лоуд беше изпаднал в сляпа на жежена ярост, разбра слугата. И викна. Мерете си думите. Грамадният мъж се обърна рязко към него и зяпна от изненада. Запахтян, Емансипор изпъна обвинително пръст към него. Светците на славния труд на този град ли обвинявате, паладин? Всички до един жертви са на случайности, така ли? Дръзвате да съдите моите хора. Пред самия ни възлюбен крал. Инвет Лоуд отстъпи назад изумен. Не, разбира се. Очите му пробягаха към увързания в ремаците Макротус и отново се върнаха на Емансипор. Но тя е просто слугиня. Слугиня на самия крал. Нещо повече, тя пострада, докато добави слугата с внезапно вдъхновение, докато изпълняваше славен труд. Пресегна се и отпусна ръка върху главата на разтрепераната слугиня. Тя вече е светица. Такова обявяване трябва да се утвърди от Рицар на щастието. Всъщност от вас самия, Инвет Лоуд. Нима крал Макротус трябва да види колебани. Не! потвърждавам, че тази жена е светица на славния труд. Емансипор помогна на жената да се изправи и прошепна в ухото й. Бягай от тук, момиче. Бързо. Тя се поклони, прибра си купата и бързо заситни по коридора. Емансипор намери нос на кърпа в един от джобовете си, подаде я на паладина и загледа как инвет избърса лицето си. Веднъж, после още веднъж и пак и пак, а очите му изведнъж блеснаха и се ококориха. Изуменият слуга най-после се досети носната кърпа. Спори от опиум да Баянг: мили богове. Паладине, кралят изглежда, не е на разположение в момента. Както винаги отвърна със странно неспокоен гласи им Но да. Твърде зает е. Упражнява се. Упражнява. Непрекъснато. Много умуваме. Бездействието е грях. Хайде да ходим. Притисна отново кърпата до носа си. Упражняване. Трябва да обходя улиците. Всички, да, до вечерта. Мога да го направя. Не ми ли вярваш, ще ти покаже. Паладинът изхвърча навън и Емансипор остана сам. Е, не точно сам. Аз крал Макротус, който се упражняваше и упражняваше. Тези дрехи са прекалено тесни, оплака се и Непков. Понайдрял си отбеляза Бучелен. Ето, пини още вино, приятелю. Да, благодаря. Ще пина. Но се чувствам. Стегнат. Близо до тях Сторкол Пърч крачеше нервно напред-назад. Бореше се със себе си. И не беше разочарован, че все още се съпротивлява на сладкото изкушение на всичките тези възхитителни вещества. Удари нова глътка от бутилката и се обърна към Бочелайн. Магиоснико прошепна и се усмихна. О, да, знам какъв си. Ти и онази врана, дето кръжи горе. Некроманти. Какво правите тук? Бучила им хвърли поглед към Рицаря на Щастието, след което впи очи в демона. Поглади замислено брада. Ах, да. Виж, на това му се вика загадка, нали? Онзи слуга, за когото спомена. Той е в града, нали? Да закупи продукти за пътуването ви. Може би, но и нещо повече подозирам. И Неп отново се усмихна. Мога да надушвам заговори. О, да. Тъй ли? Я ми кажи, къде са другите ти приятели демони? В някоя задна уличка, предполагам. Освен Агин Агейн, тя изчезна. Агин Агейн. Демонката на страста. Изчезнала. От колко време и Непков. Някъде около внезапната кончина на Некрутус. И колко скоро след като взе короната макрото се обяви забраните. Тези дрехи ме задушават. Бочела им се пресегна. И да разкопчаем тези копченца. О, те са само на уш, разбирам. Е, дали да срежа дрехите и да те освободя? Не. Още едно пиене ще е по-добре. Да! Чудесно! Забраните ли? След седмица някъде, през която вече беше започнал. Да подготвя пътя. Като издигна богинята на добродетелността в официална религия. Новонаета армия на благочестивостта, посветена да надзирава поведението на всеки гражданин в Куент. Кълна се в бездната, трябваше да се досетим, че това предстои и не дръпна яката си. Погледна кредешком към сторко пърч и се наведе още по-близо към бочелен. Замисляте нещо, нали? Какво? Кажете ми. Мислех да взема от приятелката ти известно количество кръв. Демонът зяпна чародея и облиза устни. О, точка колко? Колко кръв имате предвид? Бочелайн беше вдигнал бутилката с китова сперма и я оглеждаше. Ами, зависи от чистотата. А точка разбирам. Трябва обязателно да е чиста. Мисля, Бочелайн, че нейната кръв е много чиста, наистина. Предвид това. За фатално количество ли говорим? Магиосникът повдигна вежди. Вдигна бутилката, присви очи към гъстата отайка на дъното и я разклати. Трудно е да се каже, уви. О, виж, още са живи. Как е възможно това? Вече не съм убеден, че тази сперма е била от кит. Не, ни най-малко. Любопитно. Смятате ли да я помолите за това? По аскетичното лице на магиосника пробяга изненада. Да я помоля ли? Признавам, не бях помислил за това. А тази кръв каза и неп и се присви плътно до него. Какво смятате да правите с нея? Аз ли? Нищо. Спътникът ми обаче ще я приложи в ритуал на възкресение. Демонът огледа небето за враната, но нея я нямаше. Той се размърда неспокойно. Възкресение. Разбира се, защо не се сетих? Мога да отговоря на този въпрос. Не можах, защото не ми казахте какво замисляте. Нищо драматично, уверявам те. Да свалим крал Макротус. Ще се постараем да опазим колкото може повече от населението на града. Искате трона на Куент. За нас? Едва ли? Какво да правим с него? Не, считайте го за услуга. Услуга. Ами, плащани се, за да премахнем бързо този ужасен уклон към здравословен живот. Макар че, честно казано, материалното богатство не ме интересува особено. По-скоро ме интригува предизвикателството. Бучилен се изправи, обърна се към сторкол пърч и извади нож. Животът на Емит Фактало никога не беше струвал, кой знае колко. Такава поне беше собствената му преценка. Без жена, без деца, а и не беше мъж, когато жените ще гонят, освен ако не открадне нещо от тях. Така че самотата всъщност му беше близка, като стар приятел. Въпреки, че уж да имаш приятел, означава да не си самотен. Тази мисъл го накара да заключи, че самотата изобщо не е като стар приятел. Всъщност, ако имаше приятел, щеше да може да обсъди с него мислите си, понеже това правеха приятелите и явно разговорът щеше да е чудесен. Седеше на предното стъпало на скромното си самотно жилище и гледаше как една катерица подскача объркано по близкото дърво. Беше събирала седмици наред всевъзможни неща в очакване на идващата зима. Странно, такива гризачи като че ли отбягваха приятелска компания. Самотата беше желаното им състояние. Ето до какво води яденето на орехи и зърна, заключи той мрачно. Сегашното объркване на съществото нямаше никаква видима външна причина, което подсказа на имит, че източникът на тревогите идва отвътре, някакъв особен пристъп на безпокойство в малкия му мозък. Може би преживяваше морална криза и това го караше да подскача и цвърчи толкова гневно. За всичко беше виновен онзи проклет слуга, каза си Имит. Греяно вино, ръждивец и дърънг, истинско изобилие от забранени вещества и безразличието, с което ги поглъщаше, беше отнело дъха на Имит. Жесток като катерица беше този човек. Расеял беше светеца на славния труд и още по-лошо на Карл го беше да мисли за насилие. До ушите му стигна приглушен шум, някъде откъм великия храм на богинята. Тълпа. Далечни крясъци. Катерицата замръзна и кривна глава. После побягна. Врявата се усили. Светецът леко се наведе и надникна по улицата още писъци, пукот на счупени грънци, силен трясък. Хора изпълниха пространството между сградите. Тълпа. Прииждаше право към него. Притеснен и мит се надигна от стъпалото. Стотина граждани, ако не и повече. Разкривени от ужас и паника лица, между тях светци на славния труд. И достойни. И монахини. Какво беше това? Изпълниха улицата. Бутаха се и газеха всеки, който падне. Едно разплакано бебе се изтъркаля до долното стъпало точно под мит и той го вдигна бързо миг преди бутушът на един, достоен да стъпи върху него. Дръпна се, опряра рамене в вратата и зяпна обезумялата тълпа. А след нея вървеше паладинът на чистотата Инвет Лоуд беше извадил меча си и лъскавата стомана святкаше, размахваше оръжието над главата си и крачеше все едно, че води парад. Или кара стадо овце. Слабаци, ревеше паладинът. Бягайте, мръсна сган такава. Всички сте осъдени. Видях ви лицата. Подуших мръсния ви дъх. Нечисти сте всички. Никой няма да избяга присъдата ми, забеляза Имит и вече смълчаното бебе в ръцете му и ги посочи с мече си. Свидетели сте! Имит зяпна. Бебето също зяпна. От покрива точно над тях катерицата и тя зяпна. В другата ръка на имвет имаше носна кърпа, с която паладинът бършеше засъхнала кръв от лицето си. Очите му блестяха ужасно. Обявете се. Свидетели. Или понесете съдбата на нечистите. Свидетели сме, вресно оплашено и мит. Бебето благоразумно изгъргури. Паладинът на чистотата размаха триумфално меча и подкара стадото си напред. Нещо близо до великия храм гореше, димът се виеше нагоре и се трупаше на тъмни, почти черни облаци. Зад инветло им от имит с изненада видя Елас сил ситнеше крадешком към него. Елас. Тихо, глупако. Видя ли го? Полудял е. Замълча. Това бебе не е твое. Да съм казал, че... Тогава защо го държиш? Не знаеш ли колко е опасно това? Може да се наака, да се разреве или най-лошото да се разшава. Някой го пусна. На главата ли си падна? Приближи се и погледна. Това петно. Цицина ли е? Би могло. Кълна се в богинята, светец ли е? И мит, Намерил си най-младия светец на славния труд. Какво? То това е само едно бебе. Светец се. Какъв труд? Бебетата не работят. Ела с сил, изгубила си си ума. Виж му лицето, глупако точно сега работи. Нещо топло плесна в скута на имит и миризмата го удари в носа. Междувременно тълпата на осъдените беше нараснала 426 и още. Носеше се като стадо побъркани добичета по булевард Зеления език. А от двете страни, по улици и задни улички, суматохата се разрастваше като гнила смет. Един говедар повел 30 вола към двора на търговец Месар и стървал плашените си животни и те се втурнаха полудели право към многото фургони, Издърпани и оставени под паметника на пърленето древно тухлено здание, 20-етажа високо, със съмнителен происход и неясно предназначение. Форгоните бяха тежко натоварени с лой, която се топеше през целия ден и покриваше подгизналото дърво с лъскава патина. Арто прочутия гълтачна огън, чиято прочутост напоследък се беше смалила до жалка пепел, минаваше по край тях точно в този момент успя само да види тичещите към него побеснели волове, а след това го удари грамадна рогата глава. Ударът го изхвърли назад, гърнето с жеравата, окачено над дясното му рамо, изхвърча и пръсна въглените си във всички посоки. Последвалият взрив беше чут и усетен от всеки гражданин в Куейнт, а рибарите в залива, които изхвърляха риби с четири перки от мрежите си, вдигнаха глави и видяха в очащо към небето огнено кълбо и поне три вола, премятащи се във въздуха над града, преди паметникът на пърленето да рухне пред очите им. Пламъците огряха прашните облаци в ярко-оранжево. Бучала им бавно избърса острието на ножа с бял парцал. Погледна за миг към Инепков, а после се обърна на запад, където слънцето вече пълзеше надолу в пещерата на нощта и застина неподвижно като фигура в героичен гоблен. Демонът лежеше изпружен на земята, стегнат в отеснелите си кукленски дрехи. Добре изръмжа и неп, срежи ги да ме освободиш. Но внимателно. Няма защо да се притесняваш, демоне каза Бочелайн и се наведе над него. Но ако продължаваш да се въртиш. Няма да мръдна, обещавам. Лек плясък на криле издаде връщането на враната. Лъхна остра миризма на плесен, а след секунда до бочила им се появи втора фигура. Грамаден мъж, плешив, кожата му с белотата на твърдо сварено и обелено яйце и също толкова лепкава на допир на вярно. Малки унили очи изгледаха демона с хладно любопитство. И не по оголи забив усмивка. Знам какво си мислиш. Но не. Аз не не съм хомункулус. Дори голем не съм. Аз съм истински демон. Мъжът облиза отпуснатите си устни. И неб замълча, устата му изведнъж пресъхна. Върхът на ножа се хлъзна под жакета на демона, точно над издутия му корем и започна да реже нагоре. Бочелайн вдигна другата си ръка, подаде окървавения парцал на спътника си и каза. Слънцето залезе. Корбал Броуч. Резна нагоре, жакетът се разтвори и магиосникът продължи с ръкавите. Корбал Броуч взе парцала и го вдигна към лицето си. Вдиша дълбоко, а после се усмихна, хвърли парцала в краката си и направи няколко жеста с дясната си ръка. А не чистите, Корбал Броуч? попита Бочелен, Кръглото лице на Евнуха се смръщи разочаровано, почти кисело. А, разбира се, измърмори Бочелен. Прощавай, приятелю. Още три рязвания и дрехите паднаха. Демонът се надигна и доволно си поедах. Чудесно! Така е много по-добре. Вече съм нов демон. Ще ми изтече е кръвта, Проплака сторкол пърч. Бодна ти само пръста, жено, и сумтя презрително и Ще припадна. Бучала им прибра ножа. Моля, седнете, госпожице Пърч. И неп, налей, ако обичаш, малко вино на рицаря на нещастието. И фактал от туниката му беше прогизнала и оцапана затича по улицата. Елас сил тичаше до него. Бебето се въртеше в ръцете му, но изглеждаше доволно. Зад тях един бегач на дълги разстояния, който се връщаше от гостуване на седем левги извън града и поради това умът му разбираемо беше разстроен, влетя в горящата сграда. И повече не излезе. Паникьосани животни и пошторели граждани тичаха във всички посоки през пушици, искри и пепел. В енергиите още не се бяха появили и само пожарите в различни райони на града се бореха с пълзящата нощна тъмнина. Елас се вкопчи в ръката на Емит и го дръпна. Насам! Побягнаха по тъмнала шеща уличка. Не ни бийте, чу се писклив жален вик някъде отпред. Двамата спряха и се огледаха в тъмното. Оставете ни на мира и мит фактало заситни предпазливо напред. И видя в смета две малки фигури. Нелепо дребни и клещеви. Отляво мъж с набръчкана като на златна форма кожа. До него жена, мъничка, но все пак зряла жена, сякаш някой извратен майстор беше направил цицеста тънкокрака кукла, с която да глези болните си фантазии. Мостове на бездната, прошепна Ела Сил, какво са тия двамата? Сбръчканият отвърна. Аз съм дебелина, известен на много мои приятели, като на усе умързала. А приятелката ми е леност, сенкер късната на име. А не ми ли намирисва тук на нещо? Нещо. Предстоящо. Съживяващо. О, да, мирише ми. Ти можеш ли да го помиришеш, Сенкер? Не мога да се занимавам с мирисане. Ах, да! Досадата се връща. Са закъснение. Тази миризма е бебешко, ако каза и Мит фактало. Не това! Нещо друго. Нещо? Чудесно! Зад тях се разнесоха крясъци. Какво беше това? Попита на Осео. Ела Сил дръпна и Мит за ръката. Да се махаме от тук заобиколиха двата демона и Имит попита. Сега на къде? Във Великия храм. Да дадем бебето на монахините. Добра идея. Те ще знаят какво да правят с него. За тях на Осео мързала пропълзя към демонката на леността. Чувствам се по-добре, знаеш ли? По-добре, Странно е. Промени идат към Куейнт. О, да. Писъците се приближиха. Май трябва да бягаме, каза Сенкер. Да бягаме ли? Защо? О, прав си. Защо да си правим труда? Емансипор Ризи излезе от тронната зала. Макар че, честно казано, Трудно можеше да се нарече трон на зала, освен ако механизъм в желязна рамка с ремъци, колела и оси, голям колкото стая, можеше да се нарече трон. Но пък, от друга страна, защо не? Не беше ли държавният апарат повторение на баланси, тежести и противотежести? Разбира се, че беше. Метафорично. С краля в средата, обременен по рождено право и увиснал в съоръжение, основано на заблуждаващото понятие за иерархично превъзходство. Сякаш неравенството може да се оправдае в името на традиция и подразбиращите се предпоставки за него са самоочевидни и неопровержими. И не беше ли този ревностен и фанатичен стремеж към здраве също такава иллюзия за превъзходство, само че този път подчинена на морални убеждения? Сякаш жизнеността сама по себе си е нещо добродетелно. За жалост, помисли е Мансипор, докато вървеше по широката дълга колонада, при също е мръсната човешка природа да скалъпва сложни системи на вярване, всички предназначени да подхранват нечие его. И да държат под контрол тези с не толкова неприятно его. Безкрайно множество ножове, притиснати до нечие друго гърло. Трясък на счупено стъкло прекъсна мислите му. Лъскави парчета западаха навътре от двете страни на величествения коридор странни, ужасяващи фигури се заизмъкваха на свобода. Здравите мъртъвци излизаха от изправените си ковчези, протягаха ръце и дращаха във въздуха. Ужасяващи стонове се изтръгваха от съсухрени гърла, усти зееваха широко. Залитаха и се тътреха, а виковете им ставаха все по-силни и отчаяни. Емансипор ризи зяпна в а след това изпъшка и промърмори. Корбал Броуч. Един труп се извърна и изсъхналите му очи сякаш се впиха в емансипор. Не беше изгнил колкото повечето останали и странни течности капеха като сълзи по отпуснатите му страни. Челюста се раздвижи, изпука и най-сетне каза. Всичко е лъжа. Кое? Отиваме си. Всички. На същото място. Здравите, болните, убийците, светците. Същото ужасно място. Претъпкано, толкова претъпкано. Мъртвите, както отдавна беше открил Емансипор, рядко имаха да кажат нещо добро. Но дори и тогава не можеше да се намерят двама мъртъвци, които да кажат едно и също: обзего нарастващо любопитство за подробностите в неизброимите лични кошмари, които носи смъртта. Как изглежда то? Попита слугата. Това претъпкано място. Гигантски пазар отвърна трупът, пръстите му дращеха в нищото. Толкова много храна. Съкровища. Толкова много. Неща. Е, това не звучи толкова зле. Но нямам никакви пари. Изкрещя трупът и задраска с ногти лицето си. След това се обърна тръгна на някъде и простена. Никакви пари. Никакви. Никакви. Всички други имат пари дори убийците. Защо не аз? Ох, защо не аз? Еман сипор зяпна след него. Мъртва жена залитна наблизо, сякаш се навеждаше и вдигаше от пода невидими неща. Това не е моето, проплака тя. И това не е моето. Ох, къде е бебенцето ми? Чии бебета са тези? Ох. Ох. Продължи напред, като вдигаше и захвърляше невидими бебета. Всички са толкова грозни. Кой е родил всички тези грозни бебета? Колонадата вече бе пълна с безцелно обикалящи трупове, макар да имаше някакво общо, безразборно, почти стичане към външните врати. Емансипор подозираше, че скоро ще започнат да търсят живите си близки, защото това правеха обикновено немрящите, щом им се отдадеше възможност. Да изрекат последни съжаления, злостни обвинения или празен хленч. Жалки в повечето случаи и само понякога смъртно опасни. Все пак, реши Емансипор, мълцина в Куейнт щяха изобщо да забравят тази нощ. В името на бездната, прошепна емит фактало. Онзи мъж там определено не изглежда здрав. Свита в сенките до него, елас сил и сумтя тихо, след което изсъска. Защото е мъртъв, идиот такъв, Фигурата тътреше в дървените си, като пънове крака на зигзаг през площада пред официалния вход на Великия храм. Откритото пространство бе затрупано със смет и осеяно с мръсни локви, но освен самотния мъртвец беше пусто. Някъде зад тъмнотото ловище на храма горяха сгради и изкрящият дим се къдраше в нощното небе. Писъци и ужасени крясъци стигаха до тях от всички страни, от всяка улица и пресечка. Какво стана? Попита с разтреперан глас и мит. Опитай се да използваш малко този твой здрав мозък, глупако сопна се Елас. Това е по наша вина. Твоя и моя, и мит фактало. Той примига. Очите му зашариха насам-натам и накрая се спряха на нея. Но нали всички бяхме светци, всички. Ние бяхме просто тези, които занесоха парите. Зяпна отново залитащия труп. Изобщо не казаха нещо за, а, за вдигане на мъртвите. Те са некроманти. Но как ще ни отърве това от крал Макрутус? Шеше те. Полудяли? Нито дума повече за това. Имит Фактало погледна бебето в ръцете си и прошепна, в името на богинята. Какво направихме? Що за живот ще намери това дете тук? О, успокой се, каза Елас Сил. Тези трупове рано или късно ще се разпаднат. После просто ще съберем парчетата. И ще ги заровим някъде. Мислиш ли, попитай мит, странно останал без дъх, че всеки, който е умрял. Елас Сил го погледна накриво. Тайни си имаш, а. Не. Нищо такова. Само, ами, майка ми. В смисъл, обичах си я много, разбира се. Но все пак. Не си очарован от идеята да я видиш отново ли? Елас му се усмихна особено гадно и сумтя. И ти си мислиш, че имаш проблеми. Аз бутнах мъжа си по стълбите. И ми зяпна. Тя се засмя. Не сме ли двамата съвършени светци, а... Той погледна към площада. Мислиш ли? Мислиш ли, че е там някъде? Защо да не е? Защо го уби? Пикаеше прав. Какво? Тя го изгледа ядосано. Тъпо е, Нали? Непрекъснато му казвах да избърше капака на чинията след това, но правеше ли го? Никога. Нито веднъж. Най-после, ами, писна ми. Защо ме гледаш така? Беше оправдано, милостиво убийство всъщност. Представи си, мъж, който да не може да оцели. Унизително. Кое? Да не пикае прав или да не бърше. Бях си подготвила много аргументи, при това достатъчно валидни. Просто в случай, че стражата за подозре. Но те не се интересуваха, не и след като ги подкупих. Беше по времето на некротус, разбира се. А, ясно. Виж, пътят е чист да вървим. Надигнаха се от скривалището си и забързаха към площада. И Непков заподскача от крак на крак, без да откъсва очи от пожарите, окъпали в сияние коремите на облаците дим над града. Обърна се към Бочелайн. Усещам глад там вътре. Желание за отдаване на страсти. Магиосникът беше скръстил ръце кимна и рече. Това трябва да са нездравите мъртъвци. Сторкол Пърч вдигна глава замаяна. Но в Коент няма никакъв алкохол. Нито капка. И никакъв ръждивец и дърънк. Никакви курви, никакви заведения за комар. Бочула ни отвърна с нещо като усмивка. Скъпа моя рицарке, наивитетът ви е очарователен. Колко ли подови дъски се къртят в момента, питам се. Колко отдавна заключени врати на мазета скърцат и се отварят. А когато живите видят какво са разкрили мъртвите им гости, всички онези добре скрити запаси, ами, дори светица като вас би трябвало да си направи правилните заключения. И Непков заподскача към Сторкол, пърч и клекна до нея. Още винце, тя подаде чашата си и порок наля, като внимаваше да не разлее нито капка, въпреки нарастващото си нетърпение да се върне по улиците на Куент, които скоро щяха да поштореят. Штом приключи, вдигна глава и се огледа. Корбал Броуч го нямаше никакъв, а Бочелайн правеше на металото си и оглеждаше колко лъснати са бутушите му. Благословени магиоснико каза и Неп. Отивате ли някъде? Мъжът го изгледа за миг и кимна. О, да. Дойде времето да влезем в любимия ви град. И не пак за подскача. Чудесно. О, ще е такова празненство. Живите, мъртвите, всички ще са там. Работата на Корбал Броуч приключи, каза Бочелайн. Сега започва моята. И Непков не искаше да пропусне това. В никакъв случай. Сторкол пърч си изправи, улюля се и каза малко замаяно. Бардакът на Хурла. Ще се отвори отново за работа. Хурла умря, но това не би трябвало да има значение. В смисъл голямо. Клиентите й няма и да забележат разликата. Стаята ми още е там, чакат ме. О, да побързаме! Явно булото на цивилизацията е доста тънко, отбеляза Емансипор. Толкова лесно се беше разкъсало и разкрило чакащата отдолу поквара. Чакаща, както винаги правят такива неща, първия намек за вълнение. При все това, вихрещата се анархия беше гледка, която си струваше да се види. Огромното открито пространство пред двореца беше пълно с фигури, повечето от които злокобно мъртви и в ужасни състояния на развала. Което като че ли не беше, кой знае какво неудобство, както залитаха насам натам и размахваха прашни бутилки в костеливите си ръце, а по краката им се изливаха доста по-различни и неприятни течности. Една жена се беше проснала на стъпалата на двореца, дърпаше дим на ръждивец от наргиле и димът след това се къдраше през изгнилите дубки на гърдите й отдавна умряла проститутка гонеше съвсем жив мъж през тълпите и си искаше отдавна дължими пари за минала услуга. Крясъците и изпълваха въздуха. Граждани се биеха с мъртвите си близки по всевъзможни поводи и труповете обикновено се справяха по-зле, тъй като живите можеха да късат ръце и да трошат пищяли, което изглеждаше невъзпитано да го прави човек на близки, все едно дали го заслужават или не. Но след като задръжките за всякакви желания и страсти бяха отприщени, вихрещата се на площада война беше напълно разбираема. Все пак, зачуди се Емансипор, застанал на горната площадка на дворцовото стълбище, всичко това бе някак доста. Внезапно. Вдигането на мъртвите, здрави и нездрави, като че ли не трябваше толкова лесно да разпали такъв хедонистичен пожар дали Бочелайн не беше направил още нещо, което да добави лютивина към сместа. Вероятно. Още сгради се бяха подпалили и въздухът горчеше от дим и навята пепел. Емансипор помисли за миг какво да прави сега и накрая седна на грубия камък. Седна и зяпна озадачен безумната суматоха на площада. И Непков, Бочелайн и Сторкул Пърч стояха на пътя пред градските порти, зяпнали нагоре към редицата нанизани на железни пръти хора на стената. Бяха оживели, но в същото време задържани от шиповете и краката им се гърчеха и ритаха, петите им тупаха по камъните. Виждал съм танц, каза Бочелайн, в една далечна земя, досущ като този. И онези танцорили бяха набучени на стена, попита и неп. Не, но като нищо можеше да са. И всъщност, както би могъл да каже слугата ми, трябваше да са били. И Неп отново загледа ритащите. Някои бяха сложили ръце на кръста си. Разбирам го, каза демонът. Е въздъх на Бочелайн, никакви стражи не се виждат при портата, което предполага, че влизането ни няма да бъде затруднено закрачи към отрупания със смет проход, после спря. Но първо трябва да изпълня едно обещание. Погледна отново нагоре към стената. А, ето го и него. Последва жест и Непков видя как един от танцуващите трупове се вдигна от набучилия го метален прът, после бавно се понесе надолу, като все още риташе с ръце на кръста. Остата на трупа се отвори широко и той изкрещя. Не мога да спра. О, помогнете ми. Искам този пъклен танц да спре. И някогашният крал Некротус най-сетне кацна на пътя и се свлече в канавката. Последва тупане и мятане на ръце и крака, след което мъртвешката глава се надигна и се люшна на мършевия врат скъпи кралю, каза Бочелайн, свободен сте и виканя да дойдете с нас. Влизаме в Куейнт. Трупът се надигна и потрепери. Добре. Да. Искам главата на оня кучи син. Искам да я откъсна и да я ритам по улицата. О, хайде да посетим скъпия ми брат. Да, да побързаме. Изглежда, каза Бочелайн, след като ги поведе през портата, че много от сегашната тъкан на благоприличие се е протрила във вашия град, скъпи кралю. Не, направо се е раздрала и това изобщо не е по моя вина. Радвам се да открия въпросното доказателство за собствените ми драгоценни убеждения. За какво? Говориш, попита с пиански глас Сторкул Пърч. Ами, ако преобразуваме метафората, Говоря за това, че благочестието е само една тънка патина, направена достатъчно мътна, за да прикрива истинската природа на нашия вид, но все пак крехка и тънка. Кой го интересува това? Настоя Некрутус. Аз просто си искам трона. Но дали гражданите на града ви ще приемат управлението на немрящ крал? Щом са приели толкова лесно да ги управляват родени с умрял мозък? Магиоснико израмжа дрезгаво на Крутус, защо не? Е отстъпи Бочелайн. Вярно е, че простолюдието се радва на скандали. Стане ли дума за кралски особи? Предполагам, че това спокойно може да се квалифицира така. Тази нощ гражданите бяха навън, дишещи и бездиханни, спретнати и здрави, опърпани и разкапани. Чуваха се дрезгави викове и накъсани пронизителни писъци, дивашки смях и трясък на бутилки. Пожари бушуваха на фона на нощното небе, пушек се къдреше и трупаше на облаци. И, както видя и Непков, всякакви драми се разиграваха пред очите им. Мъртъв художник гонеше собственик на галерия и си искаше парите с толкова жалостив и хленчещ глас, че демонът изпита желание да го убие повторно. Не, че това щеше да свърши някаква работа, но все пак можеше да се окаже удовлетворително. Докато и не подмисляше дали да го подгони, двамата ги подминаха и се скриха в една уличка. А от съседната излизаха тълпа махнати деца, явно изпълзели от някое тайно гробище в някой заден двор. Бяха намерили убийца си и сега крачеха, пееха страховито и размахваха като трофей разчленени крайници. Странна подробност, която и Неб забеляза. Разкъсаният убиец, изглежда, беше изключителен с това, че имаше три ръце, освен ако децата не бяха проявили невнимание, както правят обикновено децата, или пък не знаеха да броят добре. Все едно, хлапетата бяха щастливи, а щастието е хубаво нещо, нали? Това е лудост, каза Сторкул Пърч. Отивам да си намеря бардака, където са разумните хора. Бочелен и отвърна с поклон. Скъпа рицарке на щастието, благодаря за приноса ви тази нощ. Вярвам, че виното ви възстанови. А тя примига. Възстанови. О, да. Възстанови, съживи, ободри, въодушеви даже. Огледа очите на спътниците си и най-накрая се спря на двете мъртви. О, вие не сте добре, нали? Чак сега ли забелязахте? Некротус се усмихна. Всъщност, това ми харесва. Вие сте моя тип жена, мисля. Вече. Само за да не си направите погрешни изводи, не вървя ефтино, каза високомерно сторко. Отвратително измърмори и непков. Но прелестно да продължим ли все пак? Обърна се Бочилен към Некротус и в отговор той потрепери и кимна. Сторкол пърчи с хъмка и тръгна на някъде залитайки, сигурно към стария си бардак. Крал Некротус направи кратко спазматично усилие да среше с костеливи пръсти дългата си чорлава и нацвъкана на птичи курешки коса, а после тръгна с весела стъпка, като дори подритваше. О, ще танцувам! По целия път до двореца. О! Колко унизително! Некромантът погледна питащо и Непков и демонът Кимна. Абсолютно! С вас двамата съм. Не бих пропуснал това. Няма начин. Всъщност бих искал да направите още нещо за мен, каза Бочелайн. Гадно ли е? Ами, да, предполагам. Добре, тогава ще го направя. Имит фактало, бебето и Елас Сил излязоха пред просторния преден вход на великия храм на господарката и зяпнаха опулени десетките тела, нападали по широките стъпала към подиума и ултара на него. Клане каза с разтреперан глас и мит. Елас и сумтя и поклати глава. Не непременно. Да виждаш кръв. Не виждам никаква кръв. Ами, доста тъмно е. Не, дори под стойките с факлите няма. Но никой не се движи. Прав си Адски е странно. Хайде, ела да видим отблизо. Тръгнаха през площада. На две улици зад храма гореше жилищна сграда, бълваше в небето искри и на техния фон силуетът на храма на господарката се очертаваше като тъмна затворена гробница. Типично и сумтя елас сил свили са се вътре като под обсада и предполагам, че е точно така. Май няма да чуем скоро зловещи възвания от ултара, а богинята сигурно трепери от страх в някоя дупка. Ше-ше-ше! В името на бездната, Елас, луда ли си? Луда ли? Луда съм, да. Направо побъркана. Приближиха се към стълбището и пръснатите по него тела, тела, които започваха да се размърдват, чули гласовете им. Надигаха се глави, замаяни очи се впиваха в тях. И Мит и Елас спряха. Тя няма да ни спаси. Изохка някаква жена. Нездрави хора Навсякъде. Пиене. Идим навсякъде. Ах! призлява ми. Само като ги видя, погнуса, гадост, болест, мор. И всички застенаха в хор. Погнуса, гадост, болест, мор. Богиня на бездната, възкликна шепнешко ми мит. Добродетелни наивници. И виж, гаснат пред очите ни. Спомни си какво ни учиха като светци, каза Елас. Разгулът, стане ли повсеместен, е като мор. Убийствена, всепоглъщаща орда демони, покваряващи умове, тела и души. Разгулът е зловещото бягство от естественото страдание, а естественото страдание е верният път, по който трябва да се върви. Защо? Защото е единственият честен път. И мит я изгледа не вярваше на целия този буклук, нали? Не, разбира се, но тези хора вярват. И убежденията им ги убиват. Точно така. Но това е безумие. С бебето на ръце и мит фактало пристъпи напред. Чуйте ме. Аз съм светец. Чуйте ме, всички, Стенещите се смълчаха. Изпълнени с надежда, очи блеснаха към него на светлината на пламъците. Нима не виждате? Трезвостта означава ясен поглед, а ясният поглед означава, че виждате истината. Виждате точно колко жесток, безразличен и грозен е всъщност животът ви. Виждате как други хора ви контролират контролират всяка страна от окаяното ви съществуване. И не просто ви контролират, ебават се с вас. Ахкания и един самотен приглушен писък отвърнаха на необмислената рогатня на имит. Не може да говориш така. Мръсно, мръсно. Не, не, не искам да слушам това. Бебето проплака. Всичко е само думи, извика имит. Никой от властващите всъщност не дава и едно шибано. Тишина. Думата прозвуча гръмко и отекна, ясно и силно, от входа на храма. Добродетелните по стъпалата се заизвръщаха на там с облегчени въздишки. И Мит и Алас се взряха в загърнатата в сиво монахиня, която пристъпи напред и застана в дясно от ултара. Грамогласната монахиня извика някой. Бебето отново проплака. Коленете на Имит се разтрепериха, щом жената в сиво изпъна обвинително пръст към него и изсъска. Ти. Аз. Отвърна Имит инстинктивно. Хулител на лъжливи истини. Какво? Изуми се Елас Сил. Нечестивец. Възвестител на всичко, което не трябва да се знае. Е викна Имит, внезапно и необяснимо удързостен, доста късно е вече за това, нали? Но ахкания. И още по-лошо. За тях на площада се събираше тълпа. Мъртви, както и живи. О, каза Алас за Тимит, сега вече я е загази. Монахинята вдигна ръце и извика. Присъда ще има. Господарката на благонравието ще говори от пресветия си ултар. Ще говори. Странен стържещ звук оттекна от грубия каменен саркофаг до монахинята, а след него се чу треперещ глас. Бебели надушвам. Един шамар по огромната отпусната буза, после друг и още един и още и. Спри. Моля те. Не ме би. Но се о. Събуди ли се? Две размътени преситени очи примигаха изуменото изражение се стопи, заменено от мръщене. И Непков. Какво правиш? Искаш да ме убиеш ли? Искам да те събудя. Спях ли? Не е изненадващо, знаеш ли. Пълен съм до пръсване. Каква нощ? Толкова неочаквано. И Непков стоеше на гърдите на демона на дебелината, или поне си мислеше така може и да беше само на лявата част, тъй като на усе омързала се беше издул и бе запълнил цялата уличка, плът се беше струпала по край двете стени и още плът се изливаше надолу почти до входа на уличката. Все едно каза и Неп и се оригна с мирисън на вкиснала бира дъх. Трябваш ми буден и прав. Чака ни пътуване Пътуване ли? Къде? Недалече, обещавам. Не мога. Много ще е трудно. Много ще е трудно. Богове откъде се взе този глад. И Неп клекна и се почеса по пъпчивата челюст Спотайвал се Предполагам. Криел се, дебнал е. Колкото до храната, да виждаш някакви псета по улиците, котки, коне. И аз не виждам. Тая нощ беше кървава баня и не е свършило още и наполовина. Кой можеше да си представи всичко това? Та какво стана, все пак? Попита на Осео. Някой от града е наел двама некроманти да свалят тази ужасна тирания. Подръпна носа си, понеже го сърбеше и течеше от всичката прах, натъпкана в него. Май се започнали доста добре. Некроманти ли? Да. Единият е магиосник и освен това обвързва демони, което много ме изнервя. Изнервяме на Усео. Да. Все едно, още не ми е посягал, което приемам за добър знак, след като бях толкова слаб, като се запознахме. Но вече никакви грижи, нали? На леко се размърда и грамади от плът се затъркаляха с грохот по тинеп. Твърде силни сме вече. Няма жив обвързващ, който да може да ни вземе вече, каквито сме силни дано да си прав. Та значи тия некроманти, изглежда, държат на думата си. Ще дръпнат Макротус от трона, ще тупнат някой не толкова ужасен на мястото му и Коейн се връща към нормалното си разумно и грохнало състояние. Може да е дори самият Некротус, другият го е възкресил, знаеш ли. О, каква радост! Все едно, трябва да тръгваме да си виждал леност напоследък. Ами, тук някъде беше. Някъде изотдолу отекна смътен стон. Когато Емансипор ризи зърна Бочелайн, жителите, които все още можеха да мърдат, бяха продължили напред. Господарят му крачеше бавно, стиснал ръце зад гърба си, и се спираше от време на време да размени дума две с разните сакати мъртви и немрящи граждани, докато се приближаваше нехайно към дворцовите стъпала, където бе седнал слугата. Бочила им вдигна глава и присви очи към Емансипор. Крал Макротос вътре ли е? Емансипор кимна и каза. О, да, няма да ходи никъде. Бях в компанията на крал Некротус, рече некромантът и се огледа. Но, изглежда, сме се разделили. В тази тълпа. Все едно, подробностите не са важни. Доколкото схващам, господин Ризи, не те е заговарял труп, решил на всяка цена да влезе в двореца. Не, господарю. А, разбирам. Любопитен съм, Господин Ризи, дали ти е хрумнало, че събитията са се задвижили с определено хищна скорост? Откакто Инвет Лоут изхвърча от тази сграда, целият град сякаш си е загубил ума. Инвет Лоут ли? Паладинът на чистотата, господарю. Лорд на рицарите на щастието. Боя се. Емансипор се поколеба. Ами, А, дадох му носна кърпа. Беше си разкървавил носа, видите ли? Беше просто елементарна учтивост, Как може да бъда обвинен за това. Искам да кажа. Господин Ризи, спри. Мразя празното дърдорене. Ако те разбирам добре, една от носните ти кърпи сега е в ръцете на този паладин. И това според теб по някакъв начин е важно. Господарю, спомняте ли си онова полезда баянг, през което минахме преди, 5 пет или шест дена? Бочила им при сви очи. Продължавай, господин Ризи. Ами, пъпките се бяха разпъпили, нали? Наричат ги макове, но всъщност не са никакви макове, както съм сигурен, че знаете. Все едно, въздухът беше пълен със спори господин Ризи, въздухът не беше пълен със спори, стига човек да останеше на пътя. Както си спомням обаче, имаше някакъв смут в умът и поне, който те накара да побегнеш като луд през онова поле с носна кърпа на носа и устата. Лицето на Емансипор почервеня. Корбал Бруч ме помоли да нося дробовете на онази жена, дето ги взе същата сутрин господарю, те още дишаха. Дребна услуга, значи простете, господарю, но в моите очи не беше дребна. Вярно, беше неприлично от моя страна, ужасът ми и последвалата паника имам предвид. Признавам, но все едно. Както знаете, не обичам съживяващите алхимии ступор и забрава. Да, разбира се, при всяка възможност. Но съживяващи, както става от маковете на Дъба Янг, не. Това го мразя. Та за това беше и носната кърпа. Господин Ризи, кърпата, която си дал на паладина, не беше пълната със спори на Дъба Янг, нали? Уви, господарю, тя беше. Мислех да я е изпара, но и паладина го е прихванало. Така мисля. Изведнъж го обзе ревностно усърдие. Вероятно довело до безразборно правораздаване. Би могло да се каже така, да, бочела им поглади брадата си. Забележително. Маската на благоразумието, господин Ризи, позволява всевъзможни прояви на нетърпимост и дори на гибелна агресивност. Щом тази иллюзия бъде разкъсана, обаче терорът на потисничеството се превръща в произволен акт, може би всеобхватен дори. Замълча, потупа се с пръст по носа, след което продължи безмилостно. Онзи съндък с монети по право принадлежи на теб, господин Ризи. Възкресението на мъртвите напълно ненужно, както се оказва. Нужно беше само едно подбутване от ръцете на невинен до някъде наивен слуга. Емансипор зяпна некроманта. Обзе го отчаяно желание да отхвърли обвинението, да отрече всякаква вина, но бе загубил ума и дума. В ума му се въртеше смешен рефрен. Не, не аз, не, не, не бях аз. Той беше. Кой беше? Някой друг. Само не аз. Не аз. Не, не. Господин Ризи, съвсем пребледня. Споменах ли, че никога до сега не съм виждал очите ти толкова ясни. Бялото е направо изумително. Природна сила привлича всички неща надолу към земята. Ето защо допускам, че потокът на множество токсини в момента нахлува в горките ти стъпала. Ще се наложи да им се пусне кръв, опасявам се. Много кръв. Разбира се, сега не е моментът, не. Не ме обеждавай в противното, господин Ризи. Сега, ако обичаш, ме заведи при крал Макротус. Емансипор се намръщи, а след това примига. Стъпала. Кръв. Макротус. С радост ще ви заведа при Макрутус, господарю, и може да му говорите колкото искате, сигурен съм, макар да подозирам, че това няма да свърши нищо добро. Рядко говоря, за да върша добро, господин Ризи. Е, да тръгваме ли? Инвет никога не се беше чувствал по-жив, толкова жив, че това го убиваше, но всичко беше наред, след като и той самият убиваше предостатъчно, ако кръвта зацапала мече му, говореше нещо, а беше почти убеден, че говори ясно как е нанасил святата присъда над нечестивите неумити кретени, които дръзваха да се смятат за достойни граждани на Куент, присъда, която бе съвсем правилна и беше негово право, не, задължение като паладин на чистотата, паладин на съвършенството, повел авангарда на жизнеността към неговата здравословна благодатна смърт, а ако той и благословеният му авангард прегазеха няколко бебета и кекави старци по пътя си, е, нищо не можеше да се направи за това, нали? Не и след като каузата беше справедлива. Толкова справедлива, че заслепяваше като огъня на самото слънце, всепоглъщаща, стъргаща месото от костите и, да, сигурен беше, че стъргаща е правилната дума, а и защо да не е, не беше ли той паладинът на правилното, със сигурност беше точно това и виж. Нощта все още е млада, изключително ярка всъщност, с всичките тези горящи коптори и техните горящи обитатели, никой от които не заслужаваше по-малко гадна, по-малко изпепеляваща смърт, защото присъдата идеше във всички форми, във всички големини, включително и онези упърпани одеяла, увили врещящи гадни бебешоци всичките наредени пълнички и сладички от монахините, които като нищо можеше да са хубави под онези техни була, кой можеше да отрече, че такива мисли са приемливи след като бяха монахини и прочие, а той беше паладинът на честността и крачеше по тази улица от огън, а нямаше ли някаква пещера в пъкала, която беше само огън и тързание, може би не, но трябваше да има, ако питаха им ведло от, някое запазено място на вечната болка за всички тези болнави говна лошо облечени в човешка кожа, огньове, които да могат да я напукат да изтръгнат месото отдолу и как щяха да се гърчат и да храчат и да повръщат мръсна слус в несегващ порой от гадни отрови и всичката плът щеше да се излива гънка по гънка лепкава и пъпчива с големи гноясали пори. Плата изпълва улицата и как да го подмине това. В името на богинята беше живо, Умф! Издиша огромното тяло при внезапния сблъсък. Дивашкото връхлитане на Инвет Лоуд беше спряно. Той се блъсна в отпуснатите гънки плът, след което отхвърча назад и тупна по задник. Примига и от носа му пак швирна кръв. Боли, изхленчи на глас. Паладинът скочи на крака, притиснал кърпа до лицето си. Можеше да го зуби коли това. Имаше меч. Сечеш, кълцаш, мушкаш, дялаш и режеш на две. И инвет изрева и вдигна високо меча си. На двайсетина крачки напред на голямата, колкото бъчва безформена топка, която беше потното лице на наусе омързала, се изписа ужас и демонът изпищя. И се дръпна, като едва отбягна връхлитащия меч желязото издранча в камъните. Изпаднал в паника, на усе омързала се хвърли напред, надигнато ловището си и докопа паладина, преди да е успял да замахне отново. Изпънатата мазна кожа се хлъзна над Инвет Лоуд в отчаяна прегръдка. Порис поникнали от тях къдрави косми, плата около тях възпалена и настръхнала като малки вулкани, се притиснаха безмилостно в борещия се паладин и блъвнаха лава от воняща гной. На осео натика гърчещия се човек под дясната си мишница, където обитаваха всевъзможни кошмари. Инвет Лоуд не можеше да диша. Но и нямаше нужда да диша. Той беше паладинът на... на... задушаваше се. Преглътна в месестата тъмнина, мокри косми се хлъзнаха по лицето му като червей, пъпки се пръскаха Цепнатина по кожата се разшири и блъвна стара мазна пръст по устните му. О, вкусът, какво беше това? За какво му напомняше? Извара. Извара. Последната съзнателна дума на Инвет Лоуд изхлипа ужасено в ума му. Дай ми това, бебе. И Мит Фактало се присви назад, стреснат от змийския съсък. Бебето в ръцете му беше млъкнало, изведнъж ококорило очи. Дай ми го! Имит изгледа на криво грамогласната монахиня. Публичният им спор се беше сгромолясал до жалки злобни обиди, които, макар да забавляваха тълпата, бяха съвсем безполезни. Доста странно последствие от словесната размяна бе това, че облеклото на монахинята се беше раздърпало. Дори вуалът и бе започнал да се смъква от единия край и оголваше половината от изкривената и от омраза уста. Уста, в която и Мид видя изпилени зъби. Изпъна обвинително пръст към нея и викна. Тя има изпилени зъби. Иска бебето. Тя е канибал. Тълпите са непредсказуеми зверове, особено след нощ на неописуемо страдание. Сред тази можеше да се намерят майки, изгубили децата си в храма от монахини, точно като тази. С жадното и ръмжене и острите като на акула зъби. За обвинението, извикано от имит фактало, бе нужен миг тишина, докато свърши работата си, време достатъчно, за да се наместят разните ужасни подробности. А след това крясъци, напорно на обзето от жажда за мъст човешко множество, напиращи да сграбчат ръце, грозни животински звуци. Монахинята изпищя и побягна. Не стигна далече. Разигра се ужасяваща сцена, но и Мит Фактало не можа да я проследи до края, защото Елас сил го издърпа с две ръце към другата страна на ултара, а след това към храмовите порти. Щом видя на къде са тръгнали, и Мит се дръпна. Не! Не вътре! идиот, и с Кайлас сил. Зъбите й не бяха изпилени, бяха изгнили само пънчета. Тази жена сърба яденето си и мит. Разбрали ме? Той се обърна назад и видя останалото от грамогласната монахиня беше много малко. Мога да се закълна, че бяха изпилени. Не бяха, тогава. Бебешка супа. О, я стига. Стигнаха до вратите и Елас сил добави. Какъв страхотен начин да приключиш спор, между другото. Ще трябва да го запомня това. На мене ми се сториха доста остри за упорства и мит. Елас сил сграбчи желязната халка и я дръпна. За тяхна изненада вратата се отвори надникнаха в сумрака вътре. Празна зала, по-дълга, отколкото широка, таванът сводест и покрит с златен варак. И никой вътре. Къде са? Зачуди се шепнешко мимит. мит. Ами дай да видим, отвърна е ласт сил. Промъкнаха се тихо във великия храм. Крал на Крутусни хили се чувстваше определено зле. Първо, лявата му ръка беше паднала. И беше намерил гнездо на прилепи в скута си. Бяха избягали, за щастие, някъде по време на френетичния му танц на стената. Но все пак малките ногти, на които бяха висели, бяха остри и сега, след като онова крехко усещане пронизваше със сухрената му плът, усещане така болезнено съживено, определени части го мъчеха отвратително. Спъването в собствената му ръка беше неочаквано. В един момент се люшна лекичко на една страна, в следващия краката му се оплетоха и това доведе до падане по очи, падане, което счупи нещо в челюстта му, и сега всеки път, щом завъртеше глава, вътре тракаха разни неща. Всичко това вследствие на паническия му бяг от онази тълпа, тълпа, която толкова злобно бе подгонила мъртвите и ги разкъсваше. Ниски предразсъдъци, скрити и под най-благодушната повърхност, което изобщо не беше изненада за краля известен с прозвището Нихили, но все пак се беше оказало неприятно. А сега се беше изгубил в собствения си град. Безнадежно изгубен. Нямаше горящи сгради наблизо, тъй че се тътреше сам в тъмното, с дясната ръка, затъкната под лявата, кралската шивачка можеше да прави чудеса, стига все още да беше жива и търсеше някой познат ориентир. Ето защо странното преображение на улицата, по която вървеше, се оказа неочаквано. Внезапно завихрилите се мъгли, оловният свят на натежалото небе и огромната сводеста порта появила се в другия край. Порта, съградена изцяло от кости, от която излезе и закоцука към него изгърбена мършева фигура. Некротус спря на 20 крачки от фигурата, която също спря и се подпря тежко на чворестато тояга. След това фигурата вдигна костелива ръка и му махна. Неудържима принуда задърпа на Крутус напред и той се усети, че бавно пристъпва към фигурата. Кой си ти? И съска. глава се кривна настрани. Богът на смърта. Жатваря на души. Костеливия рибар, който хвърля в съобхватната си мрежа. Въздишка. Не, просто един от слугите му. Нима нямам голям потенциал. Непрекъснато го казвам, но някой да ме слуша изобщо. Не, никога. Поддържам пътеката пометена и чиста, нали? Лъскам черепите на портата, нали? Погледни ги ослепителни, дори зъбите са напълно почистени от зъбен камък. Не съм мърляч, не, сър, ни най-малко. Некротус се помъчи да се обърне и да побегне, но видя с ужас как краката му се повлякоха напред, един след друг, и пак, и пак, все по-близо до ужасяващата порта. Не. Аз бях възкресен. Не можеш да ме вземеш, Корбал Броуч. Един отвратителен акт след друг. Как го презираме, о, да! Презираме и много повече, защото ми възложиха да го подгоня. Да го пленя. Това трябва да значи нещо. Голям потенциал, тъй че ще докажа цената си. Събрал съм легион всички жертви на Корбал Бруч и ще го намерим, о, да, ще го намерим. Махай се! извика Некротус. Слугата се сепна. Какво? Махай се! Мразя те! Няма да мина през тази пъклена порта. Вие ме! Мразите! Стъна гласец. Да. Но какво лошо съм ви направил? Принуждаваш ме да мина през тази порта. Не обвинявайте мен за това. Аз просто си върша работата. Нищо лично. Разбира се, че е лично, мършев идиот такъв. О, всички сте едни и същи. Измъквам ви от жалкото ви съществуване, а да сте благодарни някога. Не, никога. Вие изкъпите ви убеждения, множеството ви заблуди и безсмислени вери. Изкусните ви самозаблуждения, целящи да измамят неизбежното. И вие ме мразите, не, аз ви мразя. Всички. И слугата се обърна рязко и закоцука в дървено обратно през портата. Последва силен трясък и сцената пред Некротус изведнъж се разпадна и разкри познатата улица на Куент, по която беше залитал допреди малко. Той се огледа и промълви озадачено. Той. Не ме поиска. Какво пък? Това беше добре нали? Защо тогава се чувстваше така? Обиден? Крал на Крутусни хили тръгна отново. Все пак трябваше да разбере къде точно се намира. Двойно изтупване в краката му. Той спря и погледна надолу. На кълдарама лежаха две ръце. Мамка му. После главата му се изтъркаля, лявото слепочие изпращя на камъните, всичко пред очите му се завъртя. О, това изобщо нямаше да свърши добре. Бучала им се покатери в машинарията и като избягваше люшкащите се лостове и заобикаляше стържещите запчати колела, се добра до крал Макротус. Застаналият до оставената на пода от слугинята вечеря Емансипор, Ризи го наблюдаваше с неволно възхищение. Некромантът не беше човек, отдаден на физическите упражнения, но си оставаше жилав и гъвкав, дори в бойна форма за редките случаи, когато магия, хитрост, измама и мушкане в гърба се окажеха безполезни. Физически изглеждаше на около 60, макар и стегнати 60, но се движеше с изяществото на танцор. Резултат от здравословен живот Възможно. По-вероятно магия обаче. Е, господарю, подвикна отдолу Емансипор. От колко дни според вас, Бочелайн се наведе да огледа по-добре и отвърна. Поне две седмици. Мислят, че сърцето му се е пръснало. Внезапно и катастрофално. Некромантът го погледна през рамо. Ти как разбра. Емансипор свира мене. Не яде. им заслиза надолу. Застъпниците на енергичните физически упражнения каза, че родеят са общо взето в неведение, че упражнението като понятие, отделено от труда, е дар на цивилизацията, произлязал от високия социален статут и свободното време, проистичащо от това. Истински отрудените хора не се интересуват от гимнастика, естествено измъкна се от дрънчащата и скърцаща машинария и спря, за да изтупа пръха от наметалото си. Съответно, един очебиен факт, който е добре известен на трудещите се, но явно се губи на онези, които фанатично се упражняват, е, че тялото, органите му, мускулите и костите му неизбежно се похабяват. Обеден съм, господин Ризи, че, например, има определен брой удари, на които е способно едно сърце. По подобен начин на всички мускули, кости и други органи е определена специфична граница на функционирането им. Махна назад към напрягащия се над лостовете труп на крал Макротус изумително милия. Да тласкаш собственото си тяло към тези граници е, по мое мнение, връх на глупостта. Господарю, наистина трябва да се махна от този град, примоли Семансипор. Се а, това би било отстъпление. Гледаха се един дълъг миг. После Бочелайн се покашля. Очакваме една последна задача. Предвид неочаквания обрат на нещата тази нощ, господин Ризи, мисля, че твоите задачи в Коент приключиха. Тъй, че ти давам позволение за, меме, ме, отстъпление. Не бих могъл да ви се отблагодаря, господарю. Няма значение едно последно нещо. Можеш ли да ме опътиш до великия храм на господарката на благонравието? Разбира се, господарю. Под ръка с голейджиите и сред разгулна пияна тълпа, демонът на порока залиташе сред гъстата кипяща гмеш и изпълнила широкия площад пред великия храм. Пееше с цяло гърло песен, която никога преди не беше чувал. Животът отново беше чудесен и това беше нощ, която и Непков задълго нямаше да забрави. Или изобщо нямаше да помни. Все едно. Препъваха се в части от трупове, много от които все още бяха жадни за веселба, ако тръпнещите и гърчещи се разчленени крайници говореха нещо. Много пожари на жилищни сгради вече бушуваха близо до храма и го къпеха в зловеща светлина край стъпалата се издигаше грамадата от гниеща, но упорито потръпваща плът демонът на дебелината. Обкръжаваше го импровизирано пиршество с огромни късове недопечено капещо месо, раздавано на лакомото множество, с блеснали в захласо плескани с лица и хората навсякъде бяха болнави и отпуснати, както бяха отвикнали. Е, не, поправи се и неп кофи изглеждаха болнави и отпуснати от великолепно, възхитително пресищане. Видя леност, понесена над множество ръце. Тя също го видя и успя да му махне лениво с облечената си в бяла ръкавица, вяло отпусната ръка. Тъй, че всички се бяха събрали и трябваше да дочакат само своя блестящ спасител, Бочелейн тръгнал насам, за да възвести на града неговата съдба. И неб не беше на себе си, обзет от тръпнещо очакване. Тук съм, миличките ми, Сторкул Пърч разпери широко ръце. Пред нея, в стаята на оргиите, на най-горния етаж на бардака на Хурла и сумрака се движеха смътни фигури. Много фигури, осъзна тя, и всички като чили на четири крака. Добър знак. Всъщност, ако се съдеше по прахтенето и грохтенето, много добри знаци. Освен миризмата, разбира се, Една фигура колебливо се надигна пред нея. За жалост, очите й започваха да свикват с тъмнината. С какво си се наклепал целият? Попита тя намръщено. Отвърна и треперещ глас. Така са по-щастливи, видиш ли. Кои? Ами. Дребният мъж посочи зад себе си. Прасетата ми, кои? Прасета. В името на бездната, това прасета ли бяха? Но това е бардак. И третият етаж при това. Какво търсят тук тези отвратителни животни? Исках нормални отвратителни животни. Ами, крия ги, какво? Всички са се побъркали. Искат да изколят всичките ми красавици, но няма да ги дам, кой ще погледне на горния етаж на Бардак? Никой. Никой освен теб, а ти няма да отведеш прасенцата ми на заколение. Нали? Тя помисли дълго, след което отпусна ръце и въздъхна. Добре, просто ще задържа дъха си. Събличай се, старче, това е за сметка на заведението. Аз. Не мога да го направя. Те ще ревнуват. Насъбралото се разочарование и дойде твърде много исторкол първ за пищя. Объркани из подземните зали и коридори на храма. И мит Фактало, бебето и Алас сил чуваха рева и грамогласните викове някъде отгоре. Злокобно, сякаш по улиците на града се разиграваше ужасна касапница. Или поне така вярваха след като последното, което бяха видели горе, беше ужасната смърт на грамогласната монахиня. Но тук долу цареше пълна тишина. Къде бяха монахините? Иззетите деца. Не бяха видели нито едно, нито едничко. Шеше те! Ела сил го стисна за ръката. Нищо не съм казал. Шеше те! И ето, че чу тихо мърморещи гласове. Стояха в някакъв коридор. Напред имаше пресечка с врата точно срещу тях. Смътна светлина на фенер се процеждаше от пролуките между смазаните и с благоуханно масло дъски. Елас го задърпа към вратата. Тук е прошепна и мит. Тя го изгледа на криво. Тук готвят бебетата, обясни и мит с разтоптяно сърце. Облиза устни устата му изведнъж беше ужасно пресъхнала. Водят ги тук за ръчичка, усмихнатите му нахини. После бух. Сатърът пада. Клъц, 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 кокалите в казана, някоя дърта вещица разбърква с грамаден железен черпак, слюнка капе от беззъбата и уста. И тънките гласчета млъкват завинаги. Погледна задремалото бебе в ръцете си. Това е ужасно място, Елас. Ти си полудял. Говориш като... Като родител. И бутна рязко вратата. Обляги светлина. Море от лица. Херовимски лица. Безчет деца на всякаква възраст. И всички завикаха. «Влизайте! Бързо! О, затворете вратата!» Беше си какофони от викове, честно казано, но поне тези две заповеди и Мит и се разбраха и влязоха в огромната сводеста зала. И затвориха вратата, разбира се. Що видяха по витото бебе, към тях се втурнаха деца. «О! Още едно!» Момченце ли е? Или момиченце? Добре ли е? Още не е болно, благословена богиньо, още не е болно. Имит притисна бебето към гърдите си, по-далече от посягащите към него ръце. Махайте се, ужасни същества. Болно ли? Никой не е болен. Никой, казвам ви, какво правите всички тука? Попита намръщено Елас Сил. Добруваме. Как така добрувате? Едно малко по-пораснало момиче пристъпи напред. Тук ни пазят. От външния свят, онова ужасно, мръсно и заразно място. Заразно, повтори озадачена Елас. Какво имаш предвид? Там навън има мръсни неща, неща, които ще ни разболеят. Животни, които ще ни заразят. Мухи, птици, прилепи, мишки, плъхове, всички са заразени и искат да ни разболеят. И хора. Кашлещи, суполиви и се пипат и бършат навсякъде. И мръсни миризми от аноси и още по-лоши неща. И коли, които може да ни сгазят стълбища, от които може да паднем, стени, в които може да се заклещим. Трябва да останете с нас. Тук е безопасно. И здравословно изчуролика друго дете. Как изглежда? Запита трето. Елас сил примига. Кое как изглежда? Светът. Престани, чим ли? Сгълча го първото момиче. Знаеш, че любопитството е гибелно. Някой в тълпата закашля. Всички се обърнаха рязко и първото момиче изсъска. Кой беше? Сега, викна и Мит. И за щастие Лас сил разбра. Обърнаха се и задърпаха при пряно мандалото. А зад тях? Вижте! Те излизат. Вратата най-после се отвори и двамата светци с питомеца си изхвърчаха в коридора. Дръжте ги! Те побягнаха. Крал на Крутусних или виждаше нещата под нов ъгъл. Странично и леко преобърнато. Беше опитал придвижване с мърдане на ушите, но ефектът се оказа нищожен. Явно лицевите и черепни мускули не бяха предназначени да помагат за физическото придвижване на главата му. Това обикновено го правеше прикрепеното към нея тяло. Оказа се жалка самонадеяност. Пред погледа му се появи голям лъскав бутуш. Здрасти, подвикна отдолу некрутус. Ботушът помръдна, а после петата се вдигна малко нагоре и една ръка се спусна към кралското теме, хвана го и кривна главата настрани. Некротус зяпна в надвесения над него бочелайн. Избягахме и на бездната. Въздъхна облегчено кралят. Толкова се радвам, че ме намери. Можеш ли да видиш тялото ми? Едно такова, без ръце. И без глава, естествено. Не може да е отишло много далече. Нали? Бочела взе на в двете си ръце и се изправи. Имаше нещо странно притеснително в изражението на некроманта, докато оглеждаше краля. Само в главата си ли говоря? Попита Некрутус. А. Искам да кажа, можеш ли да ме чуваш? Чувам те чудесно, крал Некрутус отвърна след малко Бочелайн. Въртеше главата насам натам. Може ли малко по-изправено? Помоли с леко ръмжене кралят. Имам стъклена котия, която ще ти отива чудесно. Няма да го направиш. О, да, много ще ти отива. Направо си е бонус, нали? Това е жестоко. Хеме, ами да. Така излиза, Некротус бе затъкнат под лявата мишница на Бочелайн и улицата, по която вече вървяха за подскача пред очите му. Кралят беше бесен, но не можеше да направи кой знае какво. О, кралството си даваше за едно тяло. Но ще я бършеш и ще я пазиш чиста, нали? Разбира се, крал Некротус отвърна Бочелайн. Я, виждам някаква тълпа, мисля, че наближаваме Великия храм. Какво ще правим там? Ами, едно грандиозно разкритие, с което тази тягост на нощ да приключи. Това е нещо като тунел, каза и мит Фактало. Виждам сопна села с сил. Нямаме избор. Чувам ги онези ужасни деца. Знам, знам. Добре, аз ще водя. И затвори онази врата зад нас. Бяха се озовали в тайния проход, само защото някой беше оставил малката врата широко отворена. От някъде зад тях долитаха ужасните, смразяващи кръвта викове на децата. И мит последва Елас в тесния тунел, извъртя се и дръпна вратата. Внезапен мрак и Кълна се в несмуканите цици на богинята. Ела, сил! О, млъкни! Аз съм жена, мога да ругая за такива неща. Чакай, напред не е толкова тъмно. Абе, това бебе не спили вече прекалено дълго. Сигурен ли си, че не е умряло? Ами! Напикаме на средата на последния коридор, а последния път. Като го погледнах, се усмихваше. Ха! Винаги съм се удивлявала как ги навиват жените да стават майки. Навиват ли? Стига глупости, елас! Те го искат отчаяно, само веднъж и то първия път. Не ти вярвам. Все ми е едно дали ми вярваш. Ти си мъж в края на краищата. Знам само, че ценя пълния нощен сън много повече от това да изтърся още едно бебе в този и без това претъпкан град, а после да провисна от всякъде като единствена награда. Не, благодаря. Смятам да си остана шик за винаги. Сигурен съм, че не става точно така. Имаш само майка си за сравнение и тя е имала само теб, нали? Тогава как не забременя, искам да кажа, след това, което правихме след обед. Сила на волята. Виж, става по-светло и има някаква стая отпред. Чуваш ли шума над нас? Нещо ужасно става на площада. Ела с сил и май се приближаваме към него. Или то към нас? В името на бездната и мит, ще спреш ли да мрънкаш? Озоваха се в странно кръгло помещение с заслан с камък под, освен по средата, където имаше лъскава дървена плоскост и тя се измести под тях, сякаш беше без опора. Сводестият таван беше висок, едва колкото да застанат на колене навсякъде, освен в средата, и се оказа, че в средата има четвъртита шахта, водеща право нагоре, доколкото можеха да видят. Отстрани имаше фенер, в който догаряше последното масло. Миришеше на пот. Сега какво? Попита и мит. Остави това проклето бебе, каза Елас Сил, странно останала без дъх. И Мит оправи гънките на одеялцето, след което внимателно сложи бебето отстрани върху каменните плочи. Той сгука, после се завъртя на страни и повърна. Бързо. Штом свърши, се отпусна отново на гръб, затвори очи и заспа. Фенерът примига и угасна. Топла кожа, ръце, бедра. Елас, ах не Мит, щом ръцете и го придърпаха. Не пред бебето, но тя не слушаше. Некромантът притежаваше онова определено качество, помисли и Непков, да разчиства пътя пред себе си без никакво видимо усилие и без да каже нито дума. Звуците около него заглъхваха все едно бочелен беше камъче тишина, хвърлено в шумен вир. Вир, пълен с шумна риба, т.е. Може би. Тъй или иначе, и неп се възхити от начина, по който всичко затихваше, докато Бочелайн, с глава под мишница, Вървеше към стъпалата на храма и после се качи на платформата и застана вляво от олтара и с лице към утихналата вече тълпа. Некромантът кривна глава за миг, неговата си, тази на раменете му и Инеп Коф усети едва доловим изблик на чародейна сила, толкова ужасяващо силна сила, че коленете на демона се подкосиха. Въпреки цялата му самоувереност, както и тази на Наусео мързела, вече бе ясно, че Инеп дебелина и леност са като бебета пред този човек. Може да ни вземе проплака демонът на порока и бутилката вино падна от ръката му и издранча на камъните. Може да ни обвърже и да не пролее и една капчица под от усилие. О! О, не! Бочела им вдигна дясната си ръка и глух шепот заляна вълна струпалите се на площада граждани. Под лявата му мишница главата на крал Некротус също гледаше напред. Със сухреното лице се кривеше в странни гримаси. Некромантът заговори. Жители на Коент, чуйте ме. До тази нощ вие бяхте жертва на ужасна измама. Въпросната измама ще ви бъде разкрита тук и сега. После вдигнатата ръка бавно се стегна в юмрук. Последва приглушен писък от от някъде и от никъде. Някаква фигура се завихри във въздуха и се въплъти точно под ръката на Бочелайн. И Непков се стъписа. Ха! Това е страст. Демонката на похота. Агина Гейн. Сласната гола жена, призована от магията на Бочелайн, закрещя в ужас. Натрапница изрева некромантът. Скрита под маската на господарката на благонравието. Мислите ли, че страста вирее само в съвкупление и угаждане на жалки изкушения? Ако е така, приятели, грешите. Страста се ражда от натрапчивата идея. Обсебеността поражда фанатизъм. Фанатизмът ражда убийствена нетърпимост. Нетърпимостта води до потисничество, а потисничеството до тирания. А тиранията, граждани на Куейнт, води до Края на цивилизацията ревнаха хиляди гласове. Страст проплака. Съжалявам. Съжалявам. Не исках. Няма вече точно така отговори Бочилаен в отговор на зова на тълпите, без да обръща внимание на неубедителния хленч на Агина Гейн. И тъй продължи некромантът, мъдростта се връща в Куейнт. Вярата ви беше обърната и скривена до омразен фанатизъм. Но за това не е нужно да казваме повече. С искрена скръп, уви, сега трябва да ви уведомя за смъртта на крал Макротус. Поклати глава. Не, не от моята ръка. Мъртъв е от гимнастика. И то от доста време. Уви, не можа да дойде тук, за да ви го каже сам, защото залата, където почива тялото му, се пази с магически прегради, тъй че не може да бъде възкресен. Но би било добре всички вие да навестите кралската му стая. Имайте я за свято място, да ви напомня вечно колко гибелно може да бъде изкушението на необозданата страст. Замълча, огледа извърнатите нагоре към него лица и накрая кимна, сякаш на себе си. Граждани, сега ще провъзглася новите ви властници. Истински достойни индивиди, олицетворение на всичко онова, което е правилно, индивиди, на които вие с радост ще подражавате във всички неща, Свързани с благоприличието и доброто поведение. Нов жест и агина гейн, освободена, изхлипа и побягна. От олтара се чу тежко скърцане. Бочелайн леко се извърна, кривна пръст и олтарът се издигна във въздуха. И смаяното множество видя изпод земята да се издигат новият крал и новата кралица на Коинт. Вплетени в най-страстна прегръдка, в първия миг те не усетиха какво става но после полах, тъй обичаен за нощта, ги извести за внезапната промяна в обстановката. И те надигнаха глави и загледаха тъпо огромната тълпа, която също ги гледаше, зяпнала и смълчана. А след това подивя. Когато бочела им се върна при фургона извън загърнатия в пушици град, слънцето вече беше изгряло. Небето беше синьо, а слънцето златно. Емансипор го гледаше от земята, извил глава, лежеше по гръб, босите му крака бяха вдигнати високо на колелото на фургона. Некромантът носеше подмишницата си глава за крачи право към него. Скъпи господин Ризи, може ли да попитам какво правиш? Отровите, господарю. Отсеждам си краката. Няма нужда от пускане на кръв, никаква наистина. Виждам по мътният свят на очите ти, каза Бочелайн, че такава медицинска намеса без друго ще е безсмислена. Самата истина отвърна Емансипор. Бочелайн мина зад фургона и Емансипор го чука крови вътре. След малко некромантът се появи отново. Носеше стъклена кутия, която Емансипор никога до сега не беше виждал. Е, господин Ризи! след като краката ти са прочистени толкова добре, колкото може да са, бих ли могъл да предложа да направиш закуската. Емансипор смъкна краката си, надигна се и изруга. Богове на бездната. Изтръпнали са. Все пак успя да изкоцука до огнището, което още димеше. Има греяно вино, господарю. Да ви налея ли? Хемеме. Да, чудесна идея. Налей си и на теб. Благодаря, господарю. Слугата замълча, за да запали лулата си. А, така е много по-добре рече и изпувка кълбо дим. Задави го кашлица и той избълва в огъня с топка, която за миг лумна в странно обагрени пламъци, преди да зацвърчи по по-очаквания начин. Емансипор захапа отново лулата и запувка весело, докато наливаше виното. Пърхане на криле издаде идването на Корбал Броуч. Враната кацна и загледа как бочела ин слага главата на крал на Крутус в стъклената котия, а после слага котията на капрата. Кралят като че ли говореше нещо, но не излизаше никакъв звук, за което Емансипор беше само благодарен. Слугата се изправи Подаде чашата на Бочелайн и попита: А тост полага ли се, в господарю? Тост ли? Защо не? Вдигни го, господин Ризи. Емансипор вдигна чашата си. За здравите мъртъвци. им почти се усмихна. Почти, но не съвсем, което беше точно толкова, колкото Емансипор очакваше да отрони некромантът ти вдигна чашата си. За здравите мъртъвци! В стъклената котия крал Некротус се усмихна широко, какъвто навик имат мъртъвците. Куейнт, англостранен, чудат. Бележка на преводача. Ков, англокашлица. кашлица. Бележка на преводача. Джеймс Баркли. Увод към подветрията на край смеха. Превод от английски. Валерий Русинов, 2012. Някой веднъж ми каза, че фентазито не можело да се направи в къса форма. Огледайте рафтовете с фентази и непременно ще намерите основание за съпричастие към този възглед. Да си го кажем откровено, на голям процент писатели на фентази им е доста трудно да се справят с една история в три дебели тома. Но не там е въпросът. Фактът, че четете това, Означава, че се надявате този някой да не е прав. Или, че знаете, като мен, че този някой греши. О, да, приятели, много греши. Фентазито под формата на новела е живо и здраво. И ако вече сте подхванали новела на Ериксън, ще знаете, че той е великолепен изразител на тази форма. Което ми напомни нещо. Хронологията. Тази новела е централната част на трилогия, не че е важно за вас точно в момента, защото като самостоятелна си е чудесна. А в случай, че искате да знаете, предхождащата новела е Следва кръв и читателите на тази първа част ще открият, че някои познати герои са се върнали, а следващата е Здравите мъртъвци. По-хубаво не може и да бъде, нали? Тъй, че това е постановката за сега. Какво да кажем за тази? Под ветрията на край света. Тази част развихря ужасяваща мощ в ограничено пространство, от което няма измъкване. И набляга съкрушително на несломимата природа на човешкото същество, изложено на смъртна опасност. Разположена е в света на Малазан, но в един далечен край, населен почти изключително от окаяни нещастници. Но отговаряли на равнището на един пълен том от поредицата на Ериксън. Може ли човек наистина да натъпче цялата характеристика на герой, действие, възбуда и атмосфера в нещо относително толкова малко? Ето ви друг въпрос със същия отговор, папата Германец ли е? ясно е, че този отговор въпрос ще е в сила само докато Бенедикт 16 е жив, но е по-добър от мечките и горите и Пере. Виждате ли, у Ериксън го има онова нещо, което му позволява да дестилира есенцията, която го прави първокласен романист в по-късите си творби. Не всеки автор може да постигне това и да съхрани кохерентна структура на повествованието. Това, което имаме при Ериксън обаче, е цялостен епизод, който намеква за по-големи неща около него. Имаме герой, които могат да ви разкажат половината си биография в една единствена реплика имаме неумолимо действие, великолепно преценен диалог и чудесно чувство за хумор, което феновете на подпълвачите на мостове познават и обичат. И знаете, просто знаете, че авторът страхотно се е забавлявал, докато го е писал. Да бъдем наясно, тук героите абсолютно правят историята. И не просто хората, съществата също. Преди още да съм стигнал до трета страница, вече ми беше жал за нещастния екипаж. А това беше преди да разбера какво предстои. Но каквото и да предстоеше да се разкрие, имаше го онова мощно чувство, че героите не носят никаква особена вина за онова, което ще ги сполети и са напълно неподготвени и неспособни да се справят с него. Има ги огромните същества, на които да се насладиш – личът е особено удовлетворяващ. Обитателите на Вранското гнездо, бандата изнервени души, мистериозните пътници, нещастният индивид, който губи телесни части една по една при все по-нелепи обстоятелства. А колкото до онова, което плува в морето или пребива в съндъка, ами... Изострили се апетитът. Надявам се, това, което най-много ме впечатли в подветрията на край смеха, беше, че се случват толкова много неща в толкова малко пространство. Толкова много се съобщава, докато действието кипи. На всеки, който следи сериала «Фолти Towers, това ще му е познато. Във всеки отказ от половин час има достатъчно материал за три стандартни комедии на ситуацията. Помните ли епизода, наречен германците. Ами че те дори не се появяват първите 20 минути. Мисля, че схващате идеята. Внезапни удари, рикоширащи по край мрачен войнишки хумор. Грандиозен хаос се вихри, докато научаваме интимни подробности за горките нещастници, които толкова искат да оцелеят. Дори имената говорят гръмко за индивида. Прякор или истинско име все едно. Наситени са с индивидуална биография по начин, който дори не съм си въобразявал. И съществуват в толкова зловеща атмосфера, че човек се бои какво ще ги сполети още докато се смее до сълзи на безпомощността им. Точно това са хората, за които е изкована фразата «Окаяни нещастници». Тръгнали са на път, от който няма връщане, нито бягство. И тук има още нещо добре предадено. Онази част от човешкия дух, която, когато не е предложен никакъв друг избор, освен онзи, от който човек най-много се страхува, реагира с забележителен кораж. Когато не може да се направи нищо друго, освен да се биеш с привидно непобедимото, когато всяка друга врата е затворена, освен да легнеш разтреперан и да чакаш края, дори безпомощните могат да се надигнат. Но го правят с огромна неохота и без никаква друга мисъл, освен самосъхранението. Подветрията на край смеха е един великолепно ексцентричен подарък. Изключително безстрашна и завладяваща. И най-вече неимоверно забавна. Ериксън в това му настроение се чете с наслада. че, моля, отпуснете се, вземете си любимото питие. В достатъчно количество, заедно с любимите ви ядки, крекери или каквото и да е там, и се насладете на това фантастично пътешествие. Джеймс Баркли, 2007. Стиван Ериксън. Под ветрията на край смеха. Част 3 от Бочелени и Корбал Броуч. Западно от Тефт протокът десятъка се отваря в пустоща. Огромно пространство, през което само жадните за приключения и безразсъдните дръзваха да поемат по опасните морски трасета чак до червения път на край смеха, а после още по-натам до островите на Сигюле и южния бряг на Джена Бакас, където земите на Ламатат предлагаха окаяно убежище за пирати, пройдохи, много рядко по някоя търговска гемия и по всеместните кораби, натоварени с поклонници на падналия бог. Само капитан Сатер и нейният първи помощник, капитан Абли Дръдър, знаеха какво бе отпратило свободния кораб Сънкърл извън закътаните води на Корел и Тефт. Такива пориви на любопитство, че да накарат човек да разсъждава по горния въпрос, можеха да сграбчат душата свирепо като насрещна вълна, тъй беше предупредила Бена майка и с забързан шепот, а Бена не беше от тия, които с упорито самообладание ще запушат ушите си пред такъв строг съвет. Поне не докато майка й оставаше с нея, без да млъква, а да продължава с онзи нейн търкалящ се като вълна и въздишещ като вятъра глас, сплашещите плашещите врясъци, киселия смях и насмешливо вайкане, така верни и така познати, като музика на сърцето. Че той сега чорлавата й сива коса танцуваше във вятъра, развяваше се и галеше младото и, както казваха долу възбуждащо лице на Бена, докато тя седеше при свита на обичайното си място във вранското гнездо, присвила очите си на девица, докато оглеждаше западната пустош и белите гребени на вълните, без нито едно друго платно около връст, и чакаше, както бе отменният и мъчителен дълг, първа да зърне потъмняването на водите, зловещо тъмните като кръв води, които бележеха на край смеха. Цяла седмица, вече от малкия закътан пристан на печалния мол, а нощен бе слушаше как моряците мърмореха с нарастващ страх, ругаеха непрестанното скърцане на пироните в каюти и капаци, странните гласове, ехтящи от трюма и зад здравата дъбова врата на трезора, след като всички знаеха, че зад нея няма нищо освен личния багаж на капитана и запасите на екипажа с ром, а капитанът държеше на зъбения ключ за огромния железен катинар. А в отговор на тези наредности, в залог – че още една нощ е минала без кръв в най-тъмната камбана. Всеки моряк капваше в чашата си три капки от скъпоценната си кръв от срязан палец. Някакво проклятие ли се беше качило на борда в печалния мол? Майл знаеше, нищо добро не беше дошло с пътниците, които бяха взели оттам. Благородно контеса заострена като клин брада и студени празни очи. Рядко виждан е внух спътникът на благородника и като техен слуга не кой да е, а самият Манси Каръка, който беше го чула, беше изплувал от повече корабокрушения дори от бурните ездачи или така поне разправяха. Мътните да ги вземат дано тия ужасни гости, мърмореше майка и всеки път, щом Сънкърл дръпнеше на градус два да изправи курса, а Бена се свиваше, докато мачтата се килваше и накланяше, люшкаше се и пропадаше, Илюшкаше въжения кош на вранското гнездо толкова силно, че понякога Бена можеше да види пропадането на вълните. Опаки са като тоя вятър, мила дъще, тия гости, а и вишия пак там оная врана. О, пърха черно крило подир нас, че то едно къще бял корал няма на 50 левги след Шингълс, а демонското изчадие подскача и се люшка след нас, тъмно като скръп, гледа я оная врана. Мила, да не си посмяла да правиш гнездо за такава. О, Бена не бе на небе чувала майка си да стене така през цялото време, откакто споделяха това гнездо, тъй че нежно посегна да погали рехавата майчина коса, само няколко кичура останали по петнистия, покрит с солени струпа и череп над сухите незрящи очни кухини. Сгуши се до мен тази нощ, мила дъще, че скоро отпред ще затекат кърваво тъмните води на край смеха, когато пироните ще изрекат ужасните си слова. Дръж се здраво за мен, сладко чедо, тук. Високо в малкия ни дом степ ще измучем последната лига от уния яйца на чайки и ще се молим за дъжд да разхлаби гърлата ни и хоп. Отведнъж ще заграчиш от радост, що ме видиш, като се извися над вълните отново, взряла, скъпа моя. Гошни се до мен тази нощ. И тогава, далече на запад, Бена видя онова, което майка й рече, че ще види. Жилата кръв. Накрай смеха. Кривна глава и нададе пронизителен вик, да да извести онези долу за дълго чаканата гледка. И изкрещя без думи. И благословете с добрина просещите, пратете горе ведро с храна и ром, моля ви, преди нощта да е родила. И мрете всички, добави. Щом безсловесният животински вик на Бена младата във вранското гнездо заглъхна първи помощник, капитан Абли Дръдър се качи на кърмовата палуба, застана до капитана и каза Само ден за къснение до кърваво тъмното. При този насрещен вятър, който ни отклоняваше, не е много зле. Капитан Сатер държеше румпела, не отвърна нищо. Абли продължи. Ония ден раби още са подирени. Мисля, че плуват към червения път, също като нас и след като отново не получи отговор, се приближи и попита тихо. Мислите ли, че още са след нас? Лицето й се стегна. Абли Дръдър, попиташ ли още веднъж това, ще ти отреже езика. Той се сепна и подръпна брадата си. Извинявам се, капитане. От нервие, разбирате. Млъкни. Слушам! Постоя до нея в дружеско мълчание, както се надяваше, докато се успокои достатъчно и реши да смени темата с нещо по-приемливо. Колкото по-скоро Манси слезе от този кораб, толкова по-добре. Лошият късмет клечи в скута на този човек, според момчетата, които взехме в печалния мол. Ами, че аз още на Мейрлейнс чух приказки за. Дай ми ножа си, заповяда капитан Сатер. Капитане, не искам да цапам моя скръвта ти. Прощавайте, капитане. Помислих. Помисли, да, и това ти е проблемът. Винаги е било проблем всъщност. Но това за Манси. Е несъществено и освен това глупаво. Щях да заповядам на екипажа да престане да дрънка за това, ако можеше да свърши работа. По-добре да ви зашия устите на всички и да се свърши. Тонът и се сниши опасно. Нищо не знаем за Мерлейнс, Абли. Никога не сме били там. Не стига, че се раздрънка в пачалния мол, че сме дошли от стратем, което беше все едно да се изпикаеш на пън за тия, дето душат следите ни. Сега ме слушай, Абли. Внимателно, защото няма да се повтарям. Доколкото знаем, те са наели флот пирати от Мер, което значи, че ни преследва нещо доста по-лошо от няколко десетки мъжки денраби, тръгнали да си търсят самки. Само една дума, че Мер може да ни търсят, стига, за да разпалиме теж. Чуя ли отново нещо такова от теб, ще ти прережа гърлото на място. Ясна ли съм достатъчно? Да, капитане. По-ясно не може и да бъде. Никога не сме били на Мейер-Лейнс. Точно така. Само, че тримата, които дойдоха с нас, непрекъснато говорят за ония трасета и нашето минаване през тях. Не. Не говорят. Познавам ги добре. По-добре от теб. Не казват нито дума, тъй, че ако е излязло, е от теб. Абли Дръдър вече се потеше сериозно и подръпваше брадата си. Може и да съм го споменал случайно. Бил съм невнимателен, но вече не съм, капитане, заклевам се. Още веднъж невнимание и другото е без значение. Съжалявам, Капитане, може да се направя да изглежда, че съм лъжец. Знаете, многото надути приказки и разни такива, преувеличения и прочие. Чето, знам една история за блатото тик, никой няма да повярва. Може и да не повярват, отвърна тя бавно, само че всичко, което си чувал някога за блатото тик, случайно е самата истина. Би трябвало да го знам, след като бях телохранител на фактора там. Не, Абли, не се опитвай да се правиш на лъжец. Проблемът ти е не просто, че говориш много, а че освен това си и тъп. Всъщност, проклето чудо е, че все още си жив, особено след като тримата ми приятели трябва да те слушат нощ след нощ. Дори аз да не те убия, те сигурно ще го направят, а това може да осложни нещата, след като ще се наложи да екзекутирам един или всичките си най-стари приятели за убийство на офицер. Тъй, че общо взето май трябва да те ликвидирам веднага. Моля ви, капитане, говорете с тях. Кажете им, че няма да казвам нищо повече за каквото и да било. Кълна се в плюнката на Майл, заклевам се, капитане. Абли Дръдър, ако не беше единственият между нас, който знае кой край на кораба сочи на къде вървим, отдавна щеше да те няма. Сега ми се махай от очите. Слушам, сър. Готвачът е поет, каза Бърт Смотъл и погледна приятеля си, който седеше срещу нея. Хек Ерс кимна любезно, но не отвърна нищо, тъй като тъпчеше устата си с храна. Малци на други имаше в камбуза и Хек, Бърц и гъст хъп предпочитаха да е така. Гъст още не беше дошъл, с което оставаха само те двамата, и още един, а той седеше на пейката си, зяпнал в купата си, с клюпачка, все едно се опитваше да прочете в разбърканата каша бъдещето си или нещо такова. Нещо, което Манси Карака нямаше нужда да прави, ако питаха Хек. Но все едно бяха минали месеци вече на този проклет откраднат кораб и макар в началото нещата малко да бяха загробели, положението се беше поуспокоило до някъде чак до пристанището на печалния мол. Но сега, започнал беше да осъзнава Хек, нещата отново загробяваха. Манси Каръка беше най-малката им грижа. Проклетият кораб беше обладан от духове. Никакво друго възможно обяснение нямаше. Обладан, зле като в катакомбите на град Тол, гласове, привидения и шепоти, скърцания, пращене и щапуркане. Не, не бяха плъхове освен това, след като никой не можеше да си спомни да е виждал плъх от мол насам. А когато плъховете напуснат някой кораб, това вече е много зле, може би най-лошото. Грубо в началото, да, защото Сатер и те тримата сега не бяха по-различни от който и да е друг опитен моряк но никой от тях не беше. Моряк в смисъл. Дори Сатер, чието капитанство беше от дворцовата стража в град Тол, поне преди нощта на заклинанията. Нито пък Хек, нито Бърц или Гъст, всички те бяха на пост при градската югоизточна ъглова порта в онази съдбовна нощ. Петия в шарената им група го бяха взели на пристана на Тол, но само защото разбираше малко от плаване и имаше лодка, която им трябваше, за да се измъкнат от сушата на стратем. И беше достатъчно ловък с сабята, тъй, че открадването на Сънкърл се оказа много по-лесно, отколкото предполагаха. Аблидрада Дори само името на Карахек да се навъси над опразнената си купа. Спънки измърмори той. Бърт смотъл кимна. Думата на капитана. Да. Как мислиш, дали онези ден раби са гладни. Хек поклати глава. Казват, че не ядели през разплодния сезон, затова акулите си стоят наоколо, вместо да се разпилеят толкова бързо, че да запорят вълните все едно, че се опитват да полетят. Мъжките ще се бият много след като сме навлезли в червения път и акулите ще се огоят. Така поне съм чувал. Бърт смотъл се по чеса по късата си коса и примижа с болното си око, както правеше винаги, щом ме споходеше някоя неприятна мисъл. Никога не съм мразила морето повече от сега. Все едно, че сме в капан тук, като в затвор, а гледката ден след ден изобщо не се променя. И с тия злокобни звуци, които чуваме. Потръпна, след което направи знака на псалта с лявата си ръка. Нищо чудно, че всички имаме кошмари. Хек се наведе над масата. Бърц, това по-добре си го казвай на ум. О, точка, извинявай. Вероятно заговори Хек, за да я успокои, тъй като я обичаше с цялото си сърце, никой тук не е чувал за псалтите. Но по-добре да се пазим. Никой от нас не ще да се окаже. Спънка. Прав си, Хек. Освен това, намерих добър отговор за нас за уния проклети кошмари. Прехвърлих ни на нощ на вахта. Сериозно. Болното око примижа още по-силно. Какво му е лошото? Попита Хек. Не е ли по-разумно в края на краищата при спането през деня кошмарите няма да са толкова лоши, нали? Бих се обзаложила, че уния с които си ни сменил, в момента подскачат от радост, Хек. Трябваше първо да дойдеш при мен, за да ти набия малко ум в главата. Нощната вахта, Хек, значи, че може би ще се изправим лице в лице срещу онова, което ни насира от страх. Хекърс пребледня и направи знака на псалта. Богове на бездната. Сигурно ще мога да го отменя. Бърци сумтя. Хек се оклюма и заби поглед в купата си. В този момент третият дезертьор от Стратем, гъст хъп, нахлу в тесния камбус. Беше толкова облещен, че бялото на очите му се виждаше от всякъде, беше притиснал ухото си с ръка и през пръстите се стичаше кръв. Вторачи се миг в хек и бърц и изломоти. Докато съм спал, някой ми е отрязал ухото, докато съм спал, при паническото влизане на моряка, седналият недалече от тях, Емансипор Ризи, Манси Каръка, се сепна, и измъкнат от размишленията си за безбройните странности. Разбира се, щом приятелят на гъст успя да го накара да си свали ръката, охото липсваше. Ловко клъцнато и оставило червена струйка и забелена ивица кожа, а как човекът беше спал през това време си оставаше истинска загадка. Сигурно се беше напил с контрабанден спирт или бе станал жертва на някаква вражда из каютите на екипажа. Заключи я е Мансипор и отново насочи вниманието си към купата с храна пред себе си. Готвачът е поет, това беше чул от към масата им. Тъпотия Беше плавал на много кораби и беше понасел храната на легион готвачи, а тази беше най-лошата от всичко, което бе опитвал. Всъщност почти не ставаше за ядене и щеше изобщо да не става, ако не бяха обилните количества дърънг, които бе започнал да тъпче в лолата си заедно с обичайния ръждивец. Дърънгът имаше свойството да прави човек достатъчно лаком, за да надвие ужасния вкус на подобни зловонни буламачи. Да не беше това, Емансипор отдавна щеше да е само кожа и кости, както казваше жена му всеки път, щом някой от рожбите им хванеше глисти и трябваше да се каже нещо, макар че го казваше с нотка на завист, предвид дебелината й. Кожа и кости кълна се в светите гробници. Може би дори и липсваше в този момент. Дори на хлапетата, заченати не знай на от чие семе. Но тези чувства изглеждаха далечни и останали назад, като пристанището на печалния мол. Нищо повече от мъгливо петно на хоризонта, да, тъй, че хайде още малко дрънк. Слушането на разговора между двамата преди идването на едноухия е им приятел да развихри стъписване, тревога и угрижени разсъждения беше оставило у Емансипор смътното усещане, че нещо с тези тримата наистина не е наред. Да оставим твърдото убеждение на останалите от екипажа, че точно тези тримата знаят какво е кораб, колкото картица знае какво е връх на дърво и че може би капитан Сатер разбира от мореплаване още по-малко, и че ако не е първият помощник капитан, отдавна да са се набутали в гигантската паст на някой ден раба. Не, тук имаше нещо повече. И ако Емансипор само успееше да издърпа дебелата паяжина от мислите си, сигурно щеше да му хрумне някоя и друга идея. Но гладът си каза своето. Бавно превърна купата с отвратителна помия в изящно кулинарно съкровище и много скоро той вече лапаше лакомо. Лъжицата изтрака в дъното и той се стъписа, като видя, че яденето му изведнъж е свършило. И ето, че вече облизваше пръсти и подръпваше крайщата на мостаците си да оближе колкото трохи бяха полепнали по тях, а после облиза горната си усна. Огледа се крадешком да види, кой може да е забелязал това ужасно скотско поведение, но онези тримата бяха излезли доста бързо всъщност, за да потърсят корабния лечител беше останал сам. Въздъхна, стана от пейката, взе дървената купа, пусна я в бъчвата с морска вода до люка и тръгна към палубата. Към вранското гнездо на върха на главната мачта тък му вдигаха ведро с храна и емансипор погледна нагоре, присвил очи срещу блясъка на слънцето. Всички казваха, че била хубава дъщерята де но може би няма оттам изловещите зловещите крясъци, които ехтяха от време на време отгоре. А колкото до старата Бена е, тя си беше дърта морска вещица и не беше слизала долу от мол насам, нито си беше показвала сбръчканото като сушена слива лице, заради което животът бе по-хубав, да. Но колкото и да се напрягаше, не можа да види нито една от двете там горе. Все пак приятно беше да си мисли човек, че младата е хубава. Усмихна се и тръгна към кърмата. Добре е да се усмихва човек, нали? Стомахът приятно пълен и общо взето спокоен. Небето ясно, хубав попътен вятър, галещ морските талази. Събли далече назад и джереметата с техните глисти, изпълзяващи от дупетата им, също така далече назад, както и събли, и тя, Даде, ами, също далече назад. Убити работодатели и побъркани убийци. О, това, уви, не беше толкова далече, колкото би предпочел всеки разумен човек. Ценно напомняне, да. Усети, че е застанал с широко разтворени крака срещу люшкането и клатенето близо до кърмовото парило тъпчеше лолата си с ръждивец и размътеното му зрение се мъчеше да се съсредоточи върху загърнатата в черно фигура, изгърбена над задното перило. Върху дебелите бели пръсти, които шареха по куката и въжето с тежеста. Върху кръглото бледо лице и тънкият червен език, който пробягваше по меката горна устна, върху подпухналите клепачи и миглите, които пърхаха на вятъра. Да се съсредоточи, да, докато Корбал Броуч нанизваше отрязаното ухо на куката, а после я метна зад борда и започна да размотава въжето. Сидването на нощта пироните заскърцаха и това скърцане беше езикът на мъртвите. Много имаше да се обсъди, планове да се разнищят, амбиции да се споделят, ала сега, най-сетне, гласовете се усилваха с настойчива възбуда. Пленени в пироните от толкова дълго време. Но освобождението вече идеше. Червеният път, на край смеха, зовеше и вълна, след вълна ревящите с грох от талази разтърсваха гредите на трюма, вълна след вълна доближаваха мрачната жила, теченията на кръвта на самия Майл. Древният бог на морето кървеше, както бе обичайно за всички древни неща. А където има кръв, има сила. Щом нощта отвори уста и мракът зейна, железните пирони, които стягаха кораба Сънкърл, пирони – Пребивавали някога в дървото на саркофази в гробниците на печалния мол, подхванаха най-настойчивия си най-жаден хор. Казано е, че дори мъртвите могат да пеят песни за свобода. Ако благоволиш, господин Ризи, да извадиш ризницата ми. Почистие от петна и масло. Ако си спомням добре, нищо повече не е нужно от тези простички почиствания а предвид сегашното ти състояние, това е щастливо стечение на обстоятелствата. Емансипор беше застанал на прага на каютата при мига към господаря си. Погледът на Бочела е стана спокоен. Би могъл вече да се задвижиш, господин Ризи. А, разбира се, господарю. Ризницата, казахте. Ами, мога, да. Много добре, Емансипор се почеса по врата. Корбал броуч лови риба. Нима. Е, доколкото разбирам, изпитал е внезапна потребност от хрущялна акула. Що, коленете ли го болят? Моля. Морските вещици се кълнат в това, сър. Аха. Допускам, че в случая с Корбал Броуч той си е наумил някои експериментални приложения. О, господин Ризи. Господарю. Ризницата ми. Не. Чакай малко. Бочалайн се надигна от ръба на леглото. Струва ми се, че сме стигнали до нещо като криза в отношенията ни, господин Ризи. Сър. Уволнявате ли ме? Вярвам, че не е нужно да стигаме до това, каза високият светлокош мъж, докато оправяше гънките на общитото си със сърма на метало, след което поглади острата си брада. Това пътуване, уви, е довело до сериозна деградация в уменията ти, господин Ризи. Всеизвестно е, че прекомерната употреба на дърънг води до намаляване на способностите, до хронично отекчение и до унищожението на всякаква амбиция у ползвателя. Мозъкът ти, накратко, е започнал да атрофира. Прекарваш периода си на будност във видимо състояние на изтръпналост и тъпота, докато периода ти на сън преминава в безплодни усилия да се постигнат по-дълбоките нива на сън, нужни за отмора и обновление. Това, уви, те е направило едновременно безполезен и досаден. Да, сър. Ето защо, за твое собствено добро и по-важно за мое, съм принуден да конфискувам запасите ти от Даранг за времето на това пътуване и то, ако се наложи от този момент. О, сър, това ще е лошо. Едната вежда се повдигна. Лошо ли, господин Ризи? Да, господарю. Лошо. Нервите ми, разбирате ли? Нервите ми. Не са каквито бяха. И какво толкова тързае нервите ти, господин Ризи? Е, точно това беше въпросът, нали? Онзи, който дърънгът помагаше на Емансипор да избегне, а сега господарят искаше от него най-ужасна трезвеност, в която всякакво бягство щеше да му е отказано. Изведнъж унемял, Емансипор посочи грамадния дървен съндък до стената. Бочила им се намръщи. Детето на Корбал Броуч Е, господин Ризи, но това е глупаво. Да се измъквало изобщо. Всъщност ти го видя само веднъж. И то в самото начало на това пътуване, нали? Освен това, никаква вяра ли нямаш в обвързванията и преградите, които съм поставил около този скромен хомункулус? Параноята, длъжен съм да добавя тук, е обичайно поражение сред злоупотребяващите с дъранг господарю, всяка нощ го чувам. Гъргори, стене и гука. Подходящите усти и гласни трактове нямат особена важност според преценките на Корбал. Такива звуци са съвсем естествени предвид физическите ограничения на съществото. Освен това, тонът на Бочелейн изведнъж се втвърди, ние винаги ще имаме гости в компанията ни, много от които далеч не толкова приятни като чудатата колекция на спътника ми от органи и телесни части в този съндък. Бях останал с впечатлението, господин Ризи, че прие тази служба с пълното разбиране за такива неща. В края на крайщата моето основно хоби е призоваване на демони. Докато приятелят ми Корбал Броучи изследва загадките на живота и смърта и всичко, което е помежду им не се ли подразбира, че всички ние ще преживяваме множество странности в хода на приключенията ни? Всъщност били предпочел да не е така. На това Емансипор не намери никакъв възможен отговор. Зяпно онемял, без да откъсва поглед от Бочелайн. Най-сетне магиосникът се обърна с едва доловима въздишка. Тъй или иначе, господин Ризи, детето изобщо не би трябвало да е повод за притесненията ти. Мисля, че говорих с теб по тази тема преди скоро след като се отправихме в открито море всъщност. Този кораб беше в пристанището на Мол както за презареждане с припаси, така и за ремонти, освен наемането на нов екипаж. От тези цели тъкмо ремонтите са свързани с неприятната ситуация, която ни предстои. Бучелайн замълча, Отиде до задния люк и надникна навън. А, свечерява се, господин Ризи. И много скоро ще сме в гърчовете на накрай смеха железни пирони, господин Ризи. Закупени в печалния мол. Емансипор се намръщи. Споменаването за това събуди нещо в главата му. Гласовете на двама приятели в една кръчма. Криги и дали. Да, крадлювците. Пирони. Железни пирони. Бочелайн се обърна през рамо към него. Ями, ми кажи, господин Ризи, след като си родом от печалния мол, какво точно е Джорлик? Хекър знаеше, че трябва да спи чак, докато прозвучи камбаната за нощната вахта, но умът му беше вихрушка от тревоги, страхове и глождещи опасения. Беше понятно, че прехвърлянето на дежурствата от дневни на нощни ще е свързано с бавно приспособяване, с колеблив преход. Да, и макар че Бърт Смотъл изглежда, можеше да потъне в дълбок сън на мига, какво пък тя беше служила в помощната част на гарнизона на Псалта в град Тол, нали? Най-близкото до истински войник от всички тях. А колкото до гъст хъп, късметът на този човек наистина бе впечатляващ. Представи си да загуби едното си ухо просто ей така, а после корабният резач тикна в ръцете му бутилка с нектар от Дъбаянг и една глътка от него може да те приспи така, че да не усетиш мърдането в корема на самата Бърн, колкото и планини да се срутят. Уви, горкият Хекърс още си имаше две уши и нищо от войнишката дарба да заспиш по всяко време и навсякъде. Тъй, че тъпчеше по палубата Унил и Злочест, като котарак с отрязани мустаци. А там, при кърмовото парило, беше един от пътниците, по-дебелият, когато никой изобщо не виждаше, освен когато го видяха, а това изобщо не беше обичайно, само дето беше целият загърнат в черно и с дръпната качулка. Хек помисли да заобиколи, но така щеше да мине пак по край капитана и веднъж без коментар или заповед си беше късмет, но втори път едва ли, тъй че вдиша дълбоко да се успокои и тръгна към перилото и злокобния мъж. Вече се смрачава, сър, и ни чака кротка нощ според мен. Закачулената глава леко се извърна и Хек по-скоро усети, отколкото видя рибешките очи, впити в него. Потисна внезапния си трепет и се подпря на перилото. А, метнали сте въдица, виждам. Гневни води са наоколо, чувал съм. Акули и денраби. Прави риболова малко рискован, забелязали сте, нали, сър, че моряците почти никога не ловят риба. Само пътниците. Странно, нали? Предполагам, че е свързано с възможността някой ден ние да нахраним рибите, което си е смразяваща мисъл. Ако ли рече мъжът с висок на глас? Хек примига и се намръщи. Какво? Хвърляте за акули. А. Оценявам чувството ви за хумор. Да. Акули. Ха. Искате да закачите някоя поедричка, а? Като, да речем, някоя от ония с златните гърбове, дето са по-дълги дори от сънкаро. Е. Това ще е борба между двамата. А? Човек може да залага кой-кого ще издърпа на борда или през борда. Засмя се и не спря да се сме. Доколкото му позволи коражът поне под мълчаливия поглед на лицето в сянката. Ха-ха-ха. Ха. Ха. Мъжът размота още няколко лакти въже. Хек се почеса по наболата челюст. А кулите обичат месеста стръв, заговори отново. Кървава стръв. Не сме имали свежо месо на борда от втория ден след мол? Какво използвате, сър? Клъвна ли вече? Мъжът въздъхна. Не. Да, прав си. Страфта трябва да е по-кървава. Тъй си е, сър. И може би по-голяма. Аха, бас слагам. И по-голяма кука също. Да. Чудесна идея. На, дръж. Хек се озова с намотките въже в ръце. Усещаше люшкането на вълните, все едно нещо подръпваше влачещата се след кораба с тръв в отмерен ритъм. Обърна се да каже на пътника, че му е време да отива на вахта, но мъжът се беше махнал. Зачуди се какво да прави. Ако камбаната звъннаше и глупакът не се върнаше до тогава, щеше да е в беда. Чу зад себе си стъпки и се обърна с облегчение. Радвам се, че се върнахте, сър. О, капитане! Какво в името на гуглата правиш тук? Хек, а, държа това въже, капитане. Ловиш риба? Не, капитане. В смисъл, беше един от пътниците. Дебелият. Ловеше риба и ме помоли да държа това, докато се върне, и така и не можах да му кажа, че не мога, заради нощната вахта и прочие, тъй, че не мога да се измъкна сега. Сър, ти си проклет идиот, хек. Вържи въжето за парилото. После иди събуди бърц и гъст, слънцето вече залезе. Слушам, капитане последно чух за него, докато бях нагоре в Тефт, тъй, че лично не съм го виждал, каза Емансипор и изруга на ум внезапно обзелата го трезвеност, идваща сигурно от каквото там беше пуснал бочела им в чая, който пиеше сега. Хвана ли го под кейовете? Приливът се отдръпнал, виждате ли ако се беше измъкнало във водата, изобщо нямаше да го хванат и нито една рибарска лодка нямаше да посмее да излезе в залива месеци, ако не и е години. 20 здрави войници трябвало, за да го убият с копия и брадви, и само четирима се измъкнали живи от боя. Огромно същество, несъмнено от трони, замислено Бочелайн. Да, и това било само на половин ден. Бързо растат, видите ли, след като изядат майките си. Изяждат майките си. Емансипор загледа на въсен чая. Никой не знае със сигурност, но така разправят. Семето на Джорлик плува във водите като малки черви. И ако някой намери млада жена по време на кървенето и гморкачка за раковини, бисери или слязла да оправи мрежата, е, този червей се пъха право вътре и влиза в отробата й. А тя наедрява и наедрява, все по-бързо, и почва да яде колкото трима големи мъже и продължава да яде 6-7 месеца докато кожата и не почне да се цепи. И тогава, обикновено в някоя безлунна нощ, джулигът се измъква през корема и я е изяжда. Изяжда я цялата, скокалите и всичко. После хуква към водата. Любопитно, каза Бочелайн. Въпреки, че не е чак толкова невероятно или странно, колкото би могъл да си помисли човек. Паразити има в изобилие и повечето от тях обитават във вода, солена или сладка. Търсят начин да проникнат в гостоприемник през всяко възможно отверстие. Джурлигите не са просто животни, каза Емансипор. Умни са почти колкото нас, казват. Пъхат се нарочно в мрежи и се омотават в тях, а като ги извадят на борда, се измъкват и убиват всички рибари. Изяждат ги целите. Някои дори използват оръжие, мечове и други, изтървани зад борда или хвърлени на духовете на морето. Но, господарю, джурлигите живеят в плитчини, само в крайбрежни води. Никога в открито море. Тук навън никога. Разумно промърмори Бочелайн. Твърде много конкуренция има в тези води, да не говорим за риска да се окажат плячка. Е, господин Ризи, това, което описваш, е изцяло морско същество, което обитава сушата само при раждане, като костенурките и денрабите. И все пак са напълно способни да действат ловко на палубата на рибарска лодка. От това трябва да приемем, че могат да оцелеят и извън водата, ако се наложи. Но чуди се, за колко дълго. Емансипор свира мене. Казват, че приличали на гущери, но дълги, и може ли да стоят на задните си крака. Има дълга мускулеста опашка и две ногтести ръце, макар да разправят, че най-лошото е за хапката и могат да откъснат човешка глава наведнъж и да струшат черепа като яйце. Замълча, щом Бочилайн бавно се наведе напред и го прониза с очи. Крайно интересно описание. Не бих го нарекал точно така, господарю. Бочилайн се отдръпна. Прав си всъщност, благодаря, господин Ризи. Вярвам, че вече си се съвзел. Да, господарю. Добре, займи се с ризницата ми тогава и по-бързо. Бързо ли, господарю? О, да. Скоро ще навлезем в червения път, господин Ризи. Тази нощ добави Бочелайн докато ставаше, и потърка ръце ще се окаже изключително чаровна. Щом свършиш с бронята, наточи и мече ми онзи с червеното острие. Броня Меч Емансипор премаля от надигащия се страх и чак сега си даде сметка за ужасната какофония от звуци, прииждащи от всички страни. Пръщящите греди, жалното скърцане на свръзки и разхлабени пирони, странните стонове на същества, които се блъскаха в корпуса, хлъзгаха се отдолу и излизаха от другата страна. Сънкърл се люшкаше като пиян и небето зад мътното стъкло на люка съвсем потъмня, а някъде долу в трюма някой изпищя. Бе на младата чу ужасния крясък и се присви още по-низко във вранското гнездо. О, да, мила ми дъще, нощта започва. Много са ужасните тайни на накрай смеха и ако можехме да полетим на черни криле, сега е времето да напуснем гнездото, миличко, но кой на този свят може да избяга от ужасите си? Ръце на очите, нали, и викове да отдавят всички злочести скърби, а умът си има свои криле, да, тъй, че внимавай сетния полет. Право в бездната с всичката плът зад тебе. Звездите се вихреха чужди отгоре и Сънкърл се люшкаше безпомощно, сякаш вятърът най-сетне го беше докопал в хватката си. Черни вълни ближеха корпуса. Но ние сме в безопасност, миличка, ние сме на токаяните съдби. Като кралици сме. Богини. Нов писък отекна от тъмното долу и бе на младата осъзна, че не се чувства като кралица, нито като богиня. И че тази мачта и скърцащите въжета почти на ръка разстояние изобщо не изглеждат достатъчно далече от ужасите, които се развихряха под палубата на Сънкърл. А до нея бе на старата мълвеше и стенеше и рошевата и коса пърхаше и галеше лицето на дъщеря и като криле на нощни пеперуди. Кой пищеше така? Попита я досано хек и протегна фенера колкото можеше напред, а сенките затанцуваха и грубите мокри греди забърсаха темето му присви очи в сумрака на трюма и по кожата му изби студена да пот. И други вече се бяха събудили, но малцина се бяха осмелили на нещо повече, освен да се струпат при капака, извеждащ от каютите на екипажа. И си спомни с колеблива насмешка облещените им очи, зяпналите усти, кръгли и тъмни като малките дубки по скалните стръмнини, където гнездяха гущери. Страхливци! Какво пък? Те не бяха служили войници, нали? Нито един от тях, тъй че беше естествено да разчитат на Хек, Гъст и Бърц мотал, не че някой от тях беше много свободен да упражни професията си. Не, и това идваше от само себе си при твърдата увереност, че нещо се е развихрило бързо долу в някоя тъмна и гадна дупка. Тъй че той стоеше тук с Бърц и Гъст до него, с Фенер в ръка. И двамата зад гърба му носеха мечове, Гуглата да ги благослови. Бриф е изчезнал, каза гъст хъп с напрегнат разтреперан глас. Слязал тука за буре с нещо. Бриф. Помощник готвачът ли? Попита Бърт Смотъл. Не, помощник дърводелецът. И той ли е Бриф? И той, и Бриф, дето плете въжетата, също. Хек се намеси в глупавия им разговор значи бриф липсва. Добре. Помощник дърводелецът бриф. Да. И е слязал тук долу. А. Не знам, отвърна гъст хъп. Ако тия писъци бяха негови, но не знаем със сигурност. Нали? Може пък някой от другите бриф да е пищял, да да знаем. Хек се обърна и погледна ядосано едноухия си приятел. Защо ще пищи някой от другите бриф, гъст? Не казах, че е бил някой от тях, хек. Казах, че не знаем дали он е бриф или някой от другите бриф. Защо пък трябва непременно да е пищял някой бриф? Повиши изнервено глас Хек. Гъст и Бърц се спогледаха и Бърц повдигна рамене. Няма причина, скъпи. Освен ако и тримата не са слезли за въпросното буре, рече гъст. Не това е въпросът изобщо. Скастри го бърц. Защо ще слиза помощник дърводелец да взима буре? Това е въпросът. Помощник готвач, добре, има логика. Дори плетачът на въжета, освен ако не е търсил. Търсила по правия гъст. Бриф, дето плете въжета, е жена. Аха. Добре, искам да кажа, имаш восък в бурата, нали? И Катран също тъй, че няма проблем Бриф плетачката на въжета да слезе тука. Чуйте се само. Сопна се хекърс. Не е важно кой или коя Бриф. Горе се разнесоха викове. Намерили са Бриф и сумтя гъст. Но кой Бриф? настоя Бърц. Или коя? Не е важно. Кресна Хек. Вдиша дълбоко вонящия въздух и се успокои. Работата е, че никой не липсва, нали? Тъй, че кой пищеше там долу, дето го чухме. Гъст завъртя очи и отвърна. Ами точно се опитваме да разберем, Хек, тъй че стига си губил време и да проверим. Хек пристъпи колебливо и протегна фенера още напред. Освен това продължи гъст по-тихо, чух слухове, че бриф плетачката изобщо не е бриф. Всъщност е горбо и обича да се облича като момиче. Хек отново се обърна и го изгледа в бесено. Гъст свира мене. Не е толкова изненадващо. Има ги такива на всеки кораб, и къде го чу това? Настоя Хек. Ами, само предположение. Но адски добро според мен. Знаеш ли какво ми се ще? Рече Хек. Ще ми се тоя, дето ти отряза охото, изобщо да не ти го беше отрязал. И на мен. Ще ми се да ти беше резнал езика, гъст Е, това не е хубаво да го казваш, Хек. Аз не съм искал на теб да ти режат нещо. Нали? А и боли? Щипа ужасно, особено сега, когато се потя много. Щипе, хек, да не мислиш, че е приятно. А и уния мляскащи звуци. Мляска и мляска. Ще и да да видя, каза Хек. Какво? Сега ли? Не. Той е там, глупако. Ще и да видя. Гъст вдигна рамене. Щом държиш? Обаче гледай после да си измиеш ръцете. Този писък не беше на Джорлик, заяви Емансипор Ризи и облиза внезапно пресъхналите си устни. Бочелайн, който все още оправяше ръкавите на ризницата си, го погледна и повдигна вежда. Господин Ризи, това беше смъртен вик. Не ми казвайте, че корбал Броуч е. Разбира се, че не е. Твърде далече сме от суша, та господин Броуч да налита на този екипаж. Очевидно би било крайно неразумно, защото кой тогава ще кара кораба? Бочелайн навлече черните ръкавици и протегна ръце, та емансипор да затегне кожените връзки на китките. Изключително жален вик промълви некромантът. Всичко е предизвестено, разбира се. пирони е пиронили, господарю. Магът ким нарязко. Изобщо не е за препоръчване да се освобождават духовете на мъртвите, да се измъкват от местата им на вечен покой. Утешително е някак да си мислиш, че има такива неща като места на вечен покой, господарю. О, извинявам се, господин Ризи. Такива места не съществуват, дори и за мъртвите. Небрежно използвах клише. По-скоро местата им на вечен затвор. О! Естествено, духовете се радват на неочакваната свобода, тъй че лесно си представят безобразни поводи и възможности, повечето от които за жалост са фалшиви, не повече от заблуди. Отида до меча си и измъкна тъмното острие от ножницата. Това прави определени смъртни толкова. Полезни. Корбал Бруч добре разбира такива пакосливи духове. Защо тогава се приготвяте за бой, господарю? Бочулайн го изгледа продължително, после се обърна към вратата. Имаме гости. Емансипор подскочи. Няма нужда от паника, господин Ризи. Покани ги да влязат. Да, сър. Вдигна резето и се дръпна, щом капитан Сатер с първия помощник капитан след нея влязоха. Жената беше пребледняла, но иначе лицето й беше безизразно, докато Абли Дръдър изглеждаше все едно е дъвкал бодливи таралежи. Изпъна крив пръст към Емансипор и изсъска. Всичко е по твоя вина, Кърък. Тихо, сряза го капитан Сатер и сивите й очи се впиха в Бочелайн. Стига преструвки. Вие сте заклинател. По-скоро чародей отвърна Бочелайн. И не знам за никакви преструвки, капитане. Той е вонящ мак почти израмжа Абли Дръдър. Сигурно е и по негова вина. Хвърлете ги за храна на денрабите, капитане, и ще стигнем до нос безнадежден, без неприятности. Кълна се в бурните ездачи, Възкликна той, едва сега видял бойното снаряжение на Бочелайн и заотстъпва заднешком към вратата. Раката му се стегна около дръжката на късия меч на колана му. Капитан Сатер се обърна и го изгледа с гняв. Слез долу, дръдър. Виж какво са намерили момчетата ни в трюма. Дъхна гуглата, виж дали все още са живи. Върви! Вън! Абли Драдър оголи кривите си зъби срещу Бочелейн и драсна навън. Сатер въздъхна разтреперано и отново се обърна към чародея. Какво тормози този кораб? Като че ли самият въздух се е стегнал от ужас само заради един писък. Чуйте корпуса сякаш всеки момент ще се пръснем. Обяснете това. И защо в името на качолатия сте се облекли като забитка, господин Ризи каза тихо Бочелайн, налей ни вино. Не искам вино. Отсече Сатер. Бочелайн я е изгледа намръщено и каза, налей ми вино, господин Ризи. Емансипор отида до съндъка, в който господарят му държеше запасите си от прашни глинени делви, бутилки и колби докато се навеждаше, за да порови из колекцията за нещо по-безвредно, Бочела заговори отново. Паниката е обичайно бедствие, когато се събудят духове, капитан Сатер. Като полен във въздуха или семената на ужаса, които пускат корен във всеки незащитен смъртен ум. Призовавам ви да внимавате, за да не погълне ужасът разума ви. Значи онзи писък беше просто от безумен ужас. Емансипор почти видя смътната усмивка, която трябваше да е придружила следващите думи на Бочелайн. Разбирам, че идеята за освободени духове не е достатъчна, за да ви притесни, капитане, и съм впечатлен. Явно имате богат списък от предишни преживявания, които са заздравили нервите ви. Всъщност съм облегчен от поведението ви предвид обстоятелствата. Тъй или иначе, Онзи писък възвести най-ужасната смърт на един от екипажеви. Зад Емансипор настъпи тишина, докато той вдигаше пред очите си бутилка от черно мехуресто стъкло и потръпна, като видя дебелия лъскав печат на череп на тялото и венец от стъклени кости около късото гърло. Припряно върна бутилката на мястото й и посегна за друга. Духовете заяви схладен мъртвешки тон капитан Сатер рядко притежават способността да убият жива душа. Съвсем вярно, капитане. Има изключение, разбира се. Има го и проблема с червения път, на край смеха и буйното му течение. Крайно мръсно с течение на събития, уви. За да съм по-сигурен какво се е разбудило долу, трябва да поговоря с пътника ми Корбал Броуч още един проклет чародей. Заклинател по-точно. И къде е той? Преди малко беше на палубата, но после изчезна очаквах да заваря зловещия евнух тук с вас. Емансипор намери друга бутилка без плашещи печати и помътно зеленото стъкло. Задържая на светлината на фенера и не видя нищо наредно да плува в тъмната течност вътре. Доволен, Взе бокал, издърпа за пошалката и наля на господаря си пълна доза. После много предпазливо подуши. Да, това си е чисто вино, изправи се успокоен и го поднесе в лявата, облечена в метал ръка на бочелайн, докато чародеят казваше небрежно. Капитан Сатер, съветвам ви да се въздържате от изказване на такива груби. Определение в описанието си на Корбал Броуч. Както може да потвърди господин Ризи, вежливостта на моя спътник е също толкова жертва на проклета изолираност, колкото и неговата. Добре, добре, този човек е проклет рак, сврян въгъла. Не ми отговорихте обаче къде се е дянал. Ами! Бочелайн замълча и отпи глътка вино предвид професионалните му занимания бих допуснал, че. Внезапната, необяснима пауза на чародея се проточи 5, 7, 10 удара на сърцето, преди той бавно да се обърне към Емансипор. Странен огън грееше в ледените му обикновено очи и капчици потлъснаха на челото му и заблещукаха в брадата и подрязаните му мустаци. Господин Ризи. Гласът на Бочела им прозвуча приглушено. Върнали сте бутилката в съндъка ми? А, да, Господарю! Искате ли още? Стисналата бокала ръка вече трепереше. Непривично рязка стъпка и бочела им вече тикаше меча в ръцете на Емансипор. Вземи това, бързо. Господарю! Тъмнозелена бутилка ли, господин Ризи? Обикновено стъкло, издължена издута шийка. Да, тя беше. Следващия път изпъшка бочелен с зачервено лице цвят никога до сега не виждан от емансипор, особено на обикновено бледото пълно лице на господаря му. Следващия път господин Ризи, всяка от подпечатаните с череп бутилки. Но, господарю. Кръвновино, господин Ризи, най-убийственото формата на шийката е предупреждението вече дърпаше ризницата си, сякаш нещо ужасно го мъчеше под корема. Предупреждението О, богове! Дори девицата облака и би се усмихнала. Излез, господин Ризи, махни се от тук. Капитан Сатер беше зяпнала неразбиращо. Стиснал меча, емансипор Ризи се спусна към вратата и я дръпна. Щом ми скочи навън, Сатер понечи да го последва, но бочела им се задвижи мълниеносно и едната му ръка я спипа за врата. Не ти, жено! Стържещият, почти зверски глас беше неузнаваем. Сатер посегна към мече си. Но Емансипор чу свирепото късане на кожен ремък и токи и как от устата на жената се изтръгна безсилен писък. И, ох, как изхвърча Емансипор в коридора и затръщна вратата. Последва тропане, стържене на бутуши и нов приглушен вик. Емансипор Ризи облиза устни доста често го правеше напоследък, нали? Кръвно вино, къде бях чувал за такова нещо? Тоблакай, каза господарят. Уния великани, варварите. Дървесна мазга, да, смесена с вино и всичко е наред, нали? Отзад вече се чуваше ритмично скърцане, женски стонове и мъжко пахтене. Емансипор примига към меча. Дълга, почти дворъчна дръжка. Извити Ефес от сребро и оникс, добре балансиран и лъскав като мокър. Отчаяни стонове през дебелата дъбова врата. Помисли отново за шийката на бутилката и още веднъж погледна дръжката и Ефеса. О! Една глътка! само от една богове на бездната. Чули. Бърт смотал при сви очи към гъст хъп. Какво да чуе? Вода. Шортене. Мисля, че има пробойна. Няма. Виж, щяхме да сме намокрени. Кълна се в езика на Майл, щяхме да сме до колене във вода тука. Няма пробойна. Гъст? Няма. Тъй, че вземи си, затвори проклетата уста. Шепнеха, понеже и двамата разбираха, че да се шепне е добре, след като Хекър се промъкваше напред да види кой е надал онзи писък и може би да намери каквото е останало от горкия глупак или още по-лошо, да не намери нищичко, освен може би няколко лепкави петна, вонящи на мокро желязо. Чувам вода. Бърц. Заклевам се. Шортене и скърцане и стонове. Богове, побъркваме. Млъкни, проклет да си. И виж тези пирони тия, новите виж как капят червено. Ръждива вода е. Не Стига виж, хек е напред. Това успя да накара гъст хъп да замълчи и вече се чуваше само забързаното му дишане до нея, както се бяха присвили в центъра на дъщената пътека по дължината на кила. Напрегнаха очи към люшкащото се петно светлина на фенера на 15 крачки напред. Видяха как черната изкорубена врата се открехна и отвори. След това силуетът на Хек затули светлината. Виж, и съска гъст. Той влиза. Смел мъж промърмори бърт смотъл. Трябваше да се омъжа за него. Не е чак толкова смел, отвърна и гъст. Тя бавно извади ножа си и се обърна срещу него. Какво каза? Гъст хъбна обърна внимание на опасния и тон и само кимна напред. Виж, той наднича вътре. О, добре. Тя прибра ножа. Хек се отдръпна и затвори вратата към носовия отсек на трюма, обърна фенера и бързо закрачи към тях. Нищо каза. Никой и нищо няма там. Гъст хъп изкимтя и плесна с ръка по превързаната рана на главата си. Хек и Бърц го зяпнаха. Нещо ме охапа. Какво точно ти охапа нещото? Попита Хек. Вече е призрачно ухо, гъст хъп. Няма го. Забрави ли? Заклевам се. Въображението ти е рече Бърт смотал. После се обърна към Хек -ърс. Е, и какво правим сега? Някой идваше по пътеката. Обърнаха се и видяха слизащия към тях Абли Дръдър. Претърсихме и прочие, сър каза Хек, след като помощник капитанът се приближи. Нищо не намерихме, нито някакви следи. Целият екипаж се е събудил и въртят очи във всички посоки, каза Абли. И ненамирането на нищо не върши работа. Броят ли? Попита Хек. Кой липсва? Плетачката на въжета Бриф. Сигурно ли е, че е тя? Така ми казаха ниската с оранжевата коса и косматите крака. А горбо там ли беше? Абли Драдър кимна. Хек и Бърц се спогледаха и Хек попита. Сигурен ли сте в това? Абли Драдър се намръщи. Да. Той докладва, че бриф липсва. Сериозно? И сумтя Бърц Мотъл. Не ме ли чу? И никой друг не липсва. Ами, само онзи, дебелият пътник, дето винаги лови риба. Оу! Гъст хъб плесна отново с ръка по превръзката. Какъв ти е проблемът? Намръщи се Абли Дръдър. Какво ти е на главата? Не чухте ли? Попита Бърц. Някой взе, че му отряза ухото, докато спял, ако можете да го повярвате и сега е призрачно ухо. Можеш ли да чуваш призраци? Тримата бивши войници зяпнаха помощник капитана за миг, после Хекър сказа. Може, само че понякога го хапят. Наистина неприятно. Абли Драдър тръгна обратно. Стапяше се с всяка стъпка от петното светлина от фенера. Може би за това никой от тримата бивши войници не видя какво точно се надигна зад първия помощник капитан и му отхапа главата. Като черно петно беше палубата на Сънкаро, далече долу под бе на младата и грачещата и майка. С размътени краища, самата чернилка беше единственото доказателство, че корабът изобщо съществува. Вихрещите се пенести гребени на вълните се разбиваха и изливаха през бордовете, а надалече в нощта изригваха обагрени в пурпур светлини. Платната плющяха и сънкърл се носеше сякаш безразличен към вятъра, подет от теченията на червения път. Никой не се виждаше при румпела. Само сенки загръщаха напречните реи на такелажа. Никакъв фенер не се люшкаше при мостика да огрява пътя напред почти целият екипаж се беше струпал около капака към трюма. Купове пясък бяха разсипани в жалък, защитен кръг около присвитите моряци подробност, която изтръгна на късан смях от зяпналата уста на Бена Старата. Капризният вятър раздираше цепнатини в тънкото було на сивите облаци, но какъвто и свят до да оголваха тези пролуки, беше само бездушна тъмнина, лишена от звезди. Накрай смехълъхаше с безжизнени въздишки към това чуждо нощно небе и бе на младата се присви с колене до брадичката, разтреперана на вълни от сляп, отчаян ужас. А сухата сбръчка на глава на майка и кимаше ритмично в отеха и напяваше с монотонния си глас – «Поход и смърт тази нощ, убийственият фарс на любов и ограбени богатства». О, утопично обстоятелство, та изходно с мокрото домогване на философ, да – спират всички танцори, пронизани сякаш в нозете си, волни от шипове на разума ужасни. Ликуващата музика на размножението. Каръка глупав навярно ни е унищожил, всички трябва ли да благословим безумния скопец и онова, което се те извряно в заключения му съндък. Но не, пазено е онова дете не от някой друг, а от изгубилия се за всякаква разумност. Ти и аз, мила, ние ще оцелеем тази нощ. О, бе на старата обещава. Спасени от всякаква гладна беда. Твоята прескъпа любяща майчица е издута до всички най-чудесни пропорции, че такива са въздишките, странстващи по червения път, нашепваното обещание за подобаващо величие на всички майчини неща, надява се човек и се надява. Да. Не плачи, дъще. Да Стопли се в майчината си неумолима прегръдка спасена си ти от света. Спасена и Триш спасена. Девствена е твоята кръв, девствен е детският ти ум, девствена, да, е силата на твоята душа, твоята пресладка целувка, с която единствената, що истинските обича, се храни, упорства и устоява. Моя си завинаги и завинаги, дори тази нощ, и ще го докажа на всички, колкото и страховито, ужасяващо и отчаиващо да е предизвикателството долу, Нека изпия всеки хлип от устните ти, дъще. Моята сила расте. Един писък. Внезапно разширяване на очите, смътен първичен трепет. Душата се напряга, присвива се, очаква повторение, защото в повторението е нарисувано лицето на неведомото тъмно, лице оплашено и плашещо, раздрано от болка или атака му се иска на човек озарено от ярка, изумена радост. Но уви, Последното желание тъй рядко се сбъдва, защото такива са мрачните разбулени истини, една под друга и сякаш без край. Един писък. Затаен дъх, затаено сърце. Какво иде? А сега взрив от писъци. От три гърла. Е, това, виж, е различно тропот и топуркане, диво подскачане на неуместна светлина някъде долу. Ботуши по дърво, писъците стават накъсани, нежна тъкан се цепи под порой от звук. И това, прочие, е мястото, моментът, когато всичко стъпва колебливо на ръба на острието, зейва пропаст, вятър навява кремачното ехо на забравата ли иде. Развихрено безпосочно насилие и безразборна гибел – смътни фигури, връхлитащи една към друга, лица си спънати усти, стъпкани под пети, силуети скачат през парилата, кости пръщят, кръв швирва, кървави пръсти избождат очи о, толкова много е изречено от съдбите под песента на безпощадна лудост. Дълбоко отекващ вик нищо повече нямаше да е нужно властен глас, който да изтръгне душите обратно от ръба. Само някой да беше там, сред скупчилия се екипаж, с силата и желязната воля да сграбчи този единствен миг на спасение. Но ужас бе заплувал по нощните знойни течения, проникваше в плът и ум и ето, че след онзи ужасен писък отдолу хаосът изригна. Животът, както с основание би отбелязал бучъла на кому хрумнеше да отбележи, винаги е склонен към глупост и, като логично последствие, към брутално самоунищожение. Разбира се, той беше твърде заед да излива безкраен порой семе в изпадналата в полунесвяст и изобщо не съпротивляваща се капитан Сатер в каютата си, а това, както всички знаят много добре, е апогеят на цялата човешка добродетел, слава и ликуване. В диво за вихрената светлина на фенера обезглавеният труп на Абли продължаваше да рита, докато кръвта шуртеше от кошмарно раздрания врат. Ръцете му махаха и се извиваха като на воинствена марионетка. Бърт смотал. Гъст хъп и хек се отдръпнаха в ужас. Всеки се запрепъва в собствените си крака и в краката на другите и тримата се строполиха на вмирисаните дъски, които бързо замирисаха и на пикня, а в случая с гъст и на нещо по-гадно. Ако убиецът беше посегнал да ожене душите им сега, щеше да ги обере без никакво усилие, но нищо не скочи отгоре им и освен собствените им крясъци и тупането на бутушите на Аблия сега, трябва да се добави, и паническото тропане на крака горе по палубата не последва никакво зловещо мляскане, никакво съскащо връхлитане на чудовищни олигавени зъби. Въпреки това, ужасът стисна тримата бивши войници за гърлата, особено когато Абли Дръдър се надигна на ръце и колене и с няколко резки на пъна се изправи. Кръв потече по тялото му и събуди в ума на слисения хек отвращение, че обезглавеният не бе намерил достатъчно благоприличие поне да я попие с кърпичка. Абли Дръдър заопипва слепешком във въздуха и пристъпи напред. Тройният хор от крясъци се отруи, що му безглавеният помощник капитан връхлетя върху тях. Пръсти се вкопчиха в каквото намериха. Гъст и изрева, що ми другото му ухо беше отпрано от главата, благодарна симетрия, ако не друго, но този път в мозъка му нахлу ужасно хрущене и пукане и се смеси с безкрайния звук на шуртяща вода. Той задращи отчаяно, измъкна се изпод трупа и падна по очи в процепа между издигнатата пътека и корпуса, а зяпналата му уста изведнъж се оказа на тъпкана, смазна козина, която се загърчи, след като той инстинктивно захапа. Жалкото цвърчене на плъха секна на много висок тон. Пълни сякаш с въздух мехури се спукаха гибелно и убийствено гадни течности изпълниха устата на гъст. Стомахът му се възмути с изумителен ефект, устата му изхвърли с дъвкания плъх на цял човешки бой дължина и той тупна на пътеката и остана да лежи на гръб с штръкнали нагоре крачета, а олигавеното с кръв езичо увисна настрани от устата му. Хек -ърс, междувременно беше затиснат от обезглавения първи помощник капитан, който явно си искаше глава и смяташе, че всяка ще му свърши работа. Ето защо забрави за всякакви рискове от това, че държи фенера, и в крайно затрудненото си положение предпочете да го използва като оръжие, без да си дава сметка, че такова оръжие всъщност би било ефективно само в тила на противника му. В главата, т.е. която я нямаше. Фанерът се пръсна, маслото пламна и подпали брадата на Арс. Арс хвърли фенера настрани и той падна точно между краката на бърт Мотъл, която тъкмо в този момент се надигаше. Щом пламъците лумнаха към долните й части, тя изрита фенера, залитна назад, хлъзна се и падна до мъртвия плъх, главата и до главата му. Чу се силен покот, очите на бърц се облещиха и тя се отпусна на дъските и изгубила свяст. Кръвта беше изгасила тлеещата брада на Хек и той се вкопчи в ръката, която го стискаше за гушата и започна да чупи пръстите един по един. Абли Дръдър нададе няколко анални изпъшквания, вероятно от болка. Най-сетне Хек ърс, успя да се измъкне, затисна помощник капитана и го заудря с юмруци по гърба в безсилна ярост. Гъст хъп се надигна над тях. Ужасната му останала без уши глава се очерта на трепкащата светлина на пламъците, повърнатото бе отцапало брадичката му и се смесваше с кръвта, стичаща се по скулата му. Облещените му очи се впиха в Хек Арс. Уби го! Уби го! Уби го! Опитвам се, тапак да пак проклет. Изрева Хек. Дай ми меч. Нож. Каквото и де, въжета ми дай, проклет да си. Гъст хъб за отстъпва назад по пътеката. А, не. Аз се махам и изобщо няма да се връщам тук долу. Изобщо. Хек изруга и се пресегна за ножа си. Успя да го извади и все още възседнал мятащото се тяло на Абли Дръдър, се изви и преряза сухожилието зад дясното коляно на помощник капитана, после и зад лявото. Пробвай да вървиш сега, израмжа, а после се изкиска, изпълзя заднешком по пътеката и скимтя, понеже пламъците го опариха, Искочи към Бъртс Мотъл. Събуди се, скъпа! Трябва да се махаме от тук, събуди се! При третия силен шамар клепките й трепнаха, после очите й се отвориха и тя го зяпна неразбиращо. Но Хек не можеше да губи време да й обяснява и я задърпа да стане. Хайде, миличко! Някакъв демон има тук долу. Гъст вече драсна, кучият му син. Хайде, да се махаме. Тя го погледна вяло. Корабът гори, Хек. Това не е добре. Ще пратим екипажа, всеки проклет моряк, да изгасят пожара. Да? Добре. Не е добре, ако вземем да изгорим насред морето, нали? Да, скъпа, не е. Хайде, Гледай къде стъпваш. След като Хек -ърс повлече несвързано ломотещата бърз мотъл по стръмните стъпала към палубата, обезглавеният труп на Абли да остана повече или по-малко насаме. Мъчеше се отново да стане, но, уви, краката му бяха престанали да действат. Обесърчен, помощник капитанът седна на пътеката и отпусна ръце на бедрата си. Искрата живот може да прескочи невообразими разстояния, може да изригне на най-неочаквани места, може да се втурне по пътеките на мускул и нерв като катерица с отсечена опашка. А понякога, когато самият живот е избягал, искрата остава. За малко. Абли Драдър отпусна унило рамене. Дори кръвта, изцеждаща се от многото рани, най-сетне забави, последните капки бяха тлъсти и дълги. От страховития убиец нямаше и помен. Пламъците, които бяха запълзели алчно по стените на трюма, изведнъж примигнаха и угаснаха. Тихи стъпки отекнаха по пътеката от към носовия отсек. Едра, почти изгърбена фигура, облечена в дълга черна ризница, бавно се хлъзна в сумрака. Мъж с тъмносиво плешиво теме. Дебелопръстите ръце посегнаха надолу, към смачканото телце на плъха. Тих ленч се изтръгна от провисналите устни на Корбал Броуч, последният плъх на борда на Сънкърл. Най-скъпият му, макар и временен, слуга. Свидетел на чудовищния кошмар, който беше убил първия помощник капитан с такава безгрижна наслада. И разбира се, главата на жертвата липсваше. Съвсем логично всъщност. Корбал Броуч спря, помръдна едното си ухо и се вслуша. Паниката горе, като че ли беше стихнала. Може би екипажът бе напуснал кораба, а ох, колко жалко щеше да е това. Разбира се, нито капитанът, нито Бочелайн щяха да позволят такова нещо. Не знаеше ли Бочелайн колко много ценеше корбал тези неизброими пулсове, не особено здравословен живот. Жътва, която му беше обещана, да, щом престанеха да са необходими. Обещана. Е, Корбал Броуч можеше да ги догони, ако наистина бяха побягнали. Хриплив кикот се чу от тъмното някъде далече от към кармата. Корбал Броуч се намръщи. Грубо е да се прекъсват така скъпоценните ми мисли. Много грубо. Кикотът заглъхна и отекна тих глас. Ти да отвърна корбал Броуч. Не, не може да бъде. Но е. Ти трябва да умреш. Трябва Един ден. Скоро Не. Аз ще те убия ще погълна кръглата ти глава. Ще вкуся горчивата сладост на кръглите ти бузи. Ще излоча кръвта в кръглата локва под тебе. Не. Приближи се. Това мога да направя отвърна корбал броуч, изправи се и тръгна към кармата. В бронираната си ръка държеше къса брадва с извито острие, от което сякаш капеше мазен пясък лъщеше злокобно. Това не може да ме нарани. Никаква болка, да. Но нямам желание да те нараня. Корбал Броуч си изкиска. Ще те накълцам. Без болка. Само парчета. Искам парчетата ти. Дързък смъртен, ще се изпитаме един друг, да, но не точно сега. Корбал Броуч спря. Демонът, знаеше, си бе отишъл. Разочарован, той пъхна дръжката на брадвата под колана си. Подуши въздуха. Опита мрака. Вслуша се в мляскането на водата под трюма. После се почеса по задника, обърна се и се заискачва по стъпалата. Изобщо не стигна догоре. Но и изобщо нямаше такова намерение. При изригналата паническа суматоха на средната палуба на Сънкърл, последвала веднага след писъците отдолу, Емансипора Ризи се присви и се вторачи във връщащата, скубеща коси, хапеща и пълзяща тълпа моряци, които се мятаха като обезумели. Някои се хвърляха през парилата. Още писъци се разнесоха от капака за трюма и той промърмори. Не пак. Ето така кръжеше светът около себе си, къдрав като срамни косми, дърпани и развявани от вятъра, когато бричовете са смъкнати и студ защипа вечно скрити места, скрити като другата страна на луната, да и животът се завихре неодържимо отново и отново, а гледките се повтарят и повтарят, грозни и зловещия ми, че той почти очакваше да чуе пращенето на дърво в скали и лед, жалното цвилене на коне, давещи се долу под палубите, да види залитащи хора с разкривени и зацапани с кръв лица, а вятърът да вие и да запокитва сякаш самата тама във всички посоки в пристъп на убийствено унищожение. Но това, спомни си, беше отдавна. На друг кораб. В друг живот. И добре, че беше така. Стисна по-здраво дръжката на грамадния меч на Бочелайн, изправи се и изкачи стъпалата към палубата. Вдигна високо оръжието. И изрева. Спрете! Спрете! Изчакайте заповеди, проклети да сте! Грамовните ревове, изригващи от устата на началници, които ръководят неща към хората, вършещи тези неща, могат, ако съдбата отсъди така, да достигнат до онази малка колкото лешник бучка цивилизован разум, която може да се намери дори в мозъците на моряци. И дори сега можеше, с благословията на дамата и с дъх на Майл, да спре и да тласне към подчинение тези, така да се каже, лешници, и да наложи ред и подчинение. Това е Манси Каръка. Той е виновен. Дръжте го, Ох, мамка му! Главата на гъст хъп, нещастен без двете си уши, штръкна от отвора на палубата и облещените му очи видяха трескавите действия на слугата, наречен толкова уместно с прозвището Кърека. Държеше огромен меч и го заразмахва опасно в опит да спре настъпващите към него моряци. Пред за притягане на въжета изби оръжието от ръцете на Манси и то полетя право към гъст. Гъст хъб залитна срев назад и между очите му изригна огън. Кръв плисна навсякъде и той вдигна ръце нагоре, където беше обикновено носът му, но напипа само две плувнали в пяна кървави дубки. Падна настрани и се изтъркули от отвора. Ужасната миризма на студено желязо нахлу в мозъка му и надви дори болката. Това смесено с безкрайното шуртене на вода, вече имаше чувството, че се излива от полу за слепените му очи и със смътното скърцане някъде от другаде се оказа твърде много за измъчените му сетива и блажената забрава го заля и го погълна в тъмния си покой. За сега. Хекърс издърпа бърт смотал горе, огледа се и видя гъст да лежи неподвижно на палубата. Главата му бе плувнала в кръв. Гневът му кипна, нажежен до бяло, и той заряза бърц и издърпа от ножницата късия си меч, за който само допреди малко беше забравил, че изобщо го има. Двайсети на моряци се бяха струпали около нещо под главната мачта, след това задърпаха въжета и заиздигаха нечи отпуснато тяло с увиснали люшкащи се ръце. Манси Къръка, пребит до несвяст, ако не и по-лошо, вързан за единия глезен, се издигаше нагоре на резки подръпвания какво правите в името на гуглата, изрева хек и настъпи към тълпата. Една жена, мипъл косата и приличаше на отдавна запуснато гнездо на лешоят, завъртя главата си към него и оголи мръсните си зъби. Каръка Опита се да ни избие всичките. Даваме го жертва на Майл. Горе на мачтата. Глупаци, пуснете го веднага. Не! Извика друг моряк и размаха една страховита на вид канджа. Хек го изгледа навъсено, мъчеше се да си спомни името му. Уистър беше, нали? Ти не си морски, Хек и не се опитвай да ни казваш друго. Виж се само, проклет войник и дезертьор. Манси не е. Той отрязано носа на приятеля ти, Хек се намръщи още повече. Изтри кръвта от собствения си нос и чу изпукване. Сериозно? Да, Соня големия меч е забития в парилото. Ей, там виждаш ли кръвта по острието? Това е кръвта на гъст. Хор от гласове потвърди тези подробности, придружен от кимане на глави и плюване по палубата. Хек хлъзна меча си в ножницата. Добре, вдигайте тогава. Скъпът дъще, какво иде? Чуй как скърца и чука, трещи и скрибуца. Изригнал е бесният демон и иде към нас. Затъйла се тива, потушила на разума свеща, приготви се, сладост моя, та да заедно да срежем гърлото му и да излеем дъжд от кръв над глупците долу. Вранското гнездо се люшкаше в кръг, след като всякакво движение напред без пряло и сънкърл бавно се въртеше по червения път на край смеха. Долу тичаха хора, разнесоха се викове за капитана, а после дойде ужасната вест за жестокото убийство на помощник капитан Абли Дръдър в трюма от някакъв неведом звяр. Звяр, който можел, както чу бе на младата, да изчезне във въздуха. На палубата отново избухна паника. Разтреперана, тя се вслушваше, затаила дъх, как нещо тежко и грамадно бавно лази нагоре по мачтата. Чак догоре, ако майка й казваше истината. Демон Бена стисна още по-здраво малкия си нож. Ще му прережа гърлото, да, с помощта на мама. Ето, почти е тук, плувнал в пот. Бочелен се смъкна от капитан Сатер. Тя простена и отрони. Яка глътка. Бочелен примига да махне щипането в очите си и я изгледа. Крайно ужасни последствия от пиенето на кръвното вино на Тоблакай. Най-смирено се извинявам, капитане. Приключи с мен, значи. Вярвам, че да. Броня, ремъци и долни дрехи лежаха разпилени из цялата каюта. Догарящият фитил на фенера мяташе сенки и заглите, светлината бе все така зловещо бледа. Някъде наблизо капеше течност, подробност, с която никой от двамата не изпита желание да се занимава. Сатер се изправи. Усещаш ли нещо? Зависи. Корабът. Носим се на дрейв на кормилото няма никой. Погледът му обходи оголените и гърди беше разкъсал блузата и в първите трескави мигове и как се люшнаха, докато посягаше да ги покрие и Бочелен отново усети раздвижване в слабините си и извърна очи с гримаса. «Ще трябва да обсъдим тази тягостна нощ», каза той, докато нахлузваше ватираната си долна риза. Единият ръкав беше отпран на шева. После приглади назад стоманено сивата си коса. Призраци си тя и се надигна да обуе гамашите си. Потръпваше при всяко дръпване. Не и този път отвърна той, докато вчесваше брадата си с пръсти. Лич. Сатер го зяпна. Как в името на гуглата на кораба ми се е качил лич? Пироните и може би още нещо. Корбал Броуч несъмнено знае повече. Вече попитах къде е той. Ходи през лабиринтите, предполагам. Вероятно гони съществото през лабиринта населението на Качулатия. Голям риск, бих добавил. Богът на смъртта не изпитва особена обич към Корбал Броуч. Тя присви очи. Качулатия познава приятелят ти. Лично. Боговете лесно се раздразват. Бочула им вдигна ризницата си и брънките и шумоляха в ръцете му. Трябва да си прибера мече. А количът влезе в нашия свят. Тук, на този кораб, хеме, ще се изправим пред сериозно предизвикателство. Предизвикателство. Да. В това да останем живи. Не бяхме ние, извика тя изведнъж. Бочула ни изгледа намръщено. Гонят ви. После кимна. Както подозирахме. Какво върви по дирята ни, капитане? Откъде да знам? Опиши престъплението си. Това няма нищо общо. Дори не беше престъпление. Не съвсем. По-скоро. Възползване. Аха, един вид изкушение, на което човек се поддава, като пренебрегва всякакъв страх от последствията. Точно. Време на отстъпление от етиката. Точно така. Целесообразност, надвиваща дълга. Би могло да се каже «Да». Защита, основана на природна слабост, се полага на невъзпитани деца и кучета, които хапят. Капитане. Ти и всичките ти приятели сте възрастни хора и щом сте изоставили своята чест, то ужасното наказание е справедливо и заслужава огромна публика. Тълпа, ако щеш, която да изрази крайно цивилизованото си ликуване над жалката ви мизерна участ. Тя зяпна, а след това посегна за меча си и бързо затегна колана над приятно закръглените си бедра. И ти ще ми говориш за природна слабост. Какво имаш предвид? Изкушението, кучетата, дето хапят и така нататък. Проклет да си, едва мога да вървя. Нима си въобразяваш, че изнасилването ми е приятно. Дори посегнах за ножа си, но ти ми изви китката. Добре известно е, че кръвното вино дори няколко капки на устните ми или в устата ми ще предизвика допълваща страст у жертвата. Изнасилването престана да е уместно понятие, когато все едно кога е престанало да бъде каквото и да било, Бочелайн. Не, че се съгласих, нали? Сега, в името на гуглата, си облечи ризницата тежеста и би могла да те озъпти поне малко, за да мога да започна да мисля трезво и не се притеснявай, няма да ти прережа гърлото, докато не се измъкнем от всичко това. Извиних се, отвърна Бочелайн. Импулси не подвластни на контрола ми. По-добре да беше награбил слугата си. След като нямам такава склонност, вече щях да съм го убил, капитане. Не сме приключили с теб. Ужасно се надявам да сме. Тя тръгна към вратата, спря на прага и се обърна. Магиосник, можем ли да убием този лич? Бочела е само свирамене. О, да можех теб да убия още сега. Викна тя той отново само свира мане. Щом вратата се затръшна и тропотът на бутушите на капитана заглъхна, Корбал Броуч се измъкна от изведнъж поматнялата задна стена. Глупава жена каза евнухът с пискливия си гласец и тръгна към съндъка си. Да можеше да знае истинската липса на сексуално удоволствие. Глупава ли? Ни най-малко от стъписване през срам до възмущение. Тя е права да се чувства обидена от мен и от своя страстен отклик. В момента обмислям научен трактат по етичния контекст на кръвното вино. Член, одързостен чрез химически средства, страст като порой, надмогваща всички по-висши функции. Това е рецепта за разплодителен и неразплодителен хаос. Огромно облегчение за благоразумието ми е да знам колко рядко е кръвното вино. Представи си налични запаси, достатъчно и достъпни за всички човешки същества по целия свят. Ами че те ще танцуват по улиците, преливащи от фалшива гордост и по-лошо, от нечувано самодоволство. Колкото до жените, ами че те, преследвани безкрайно от мъже, бързо ще изгубят организаторските си таланти и с това ще хвърлят цивилизацията в стремглав хедонистичен колапс с неимоверни пропорции, по-скоро порядъчно големи пропорции. О, все едно. Ясно, ще трябва да го редактирам с внимание и прилежност. Корбал Броуч коленичи пред съндъка си и отвори капака. Преградите се разпръснаха стих звън, като почукване по стъкло. Бочела им погледна на широкия гръб на приятеля си. Унизително. Начинът по който правиш това. Ах, възкликна Корбал Броуч, зяпнал своето кипящо, мляскащо и гъргорещо творение. Живот Гладно ли е? О, да, гладно, да! Увив мет на бочелайн, след като застана до приятеля си и погледна чудовищното създание в сумрачната му бърлога и десетките лъскави като маниста очи, блеснали нагоре към него. Деда можеше да прави нещо повече, освен да се отпуска и набъбва, докато гони плячка. Ами че то дори Охлюв може да му избяга, без да се задъха и... Свършиха въздъх на Корбал Броуч. Събрах всички плъхове. Да, и се чудех защо. Дечко вече го тласка вихрушка от стъпалца. Бочела им повдигна вежди. Пришил си плаши части на рожбата си. Стъпала, крайници, челюсти, очи, гръбнаци и опашки. Да, Дечко има вече много, много усти. Смъркащи носове, наострени уши, съскащи опашки. Все пак кой би се оставил да го сдъвчат до смърт? Дечко ще расте, ще полепва всичко по себе си и така ще стане по-подвижен, по-голям и още по-гладен. Разбирам. Има ли граници за размерите? Корбал Броуч го погледна и се усмихна. Разбирам, повтори Бочелайн. Намерението ти е да пратиш дечкото си да подгони лича. В лабиринтите. Лов отвърна евнухът и кимна. Дечкото ми, свободен за лов. Облиза дебелите си устни. Това ще зарадва екипажа. Не за дълго изкиска се Корбал Броуч. Е, ще те оставя с него тогава. Ще ида да намеря меча си за момента, в който детето ти подплаши нежелания ни гост. Но Корбал Броуч вече мълвеше магически заклинания, изгубен в своя несъмнено приятен свят. Емансипор изи отвори очи и зяпна ужасното със лице на стара, без зъба, останала почти без кожа жена. Леля на пси. Някъде отблизо се изкикоти тънък глас и каза хрипливо. Държате, демоне! Ще ти клъцна гърлото. Ще ти отреже езика. Ще ти извия носа. О, нанесената болка, да изкара сълзи от очите ти и кръв от всякъде другаде. Агония и огън в жилите. Коя е леля на пси? Емансипор вдигна ръка срещу увисналото пред него мъртво лице и избута трупа на страни. Свлече се и се сгъна с болка в костите до плетената стена. Ще те науча аз. Виждаш ли този нож? Пъпа ще ти разпори, Чершафите ще ти накълца, китките ще ти среже и долу, на палубата. Съпрузите са губене на време, тъй, че не си и помисляй. Отоци по тялото му, цицини по челото, кръв на езика, някое и друго счупено ребро, може би, натъртен нос. Емансипор Ризи се помъчи да си спомни какво беше станало. Опита се да проумее къде е. Тъмнина отгоре, смътно-призрачно сияние от сивокосия труп, люшкане, Пращене и пукане от всички страни, стонът на вятъра. И някой говореше: Изви се, подпрян на лакът. До извитата плетена стена клечеше мършево дете с широко отворени очи, стиснало нож в мръсната си ръка. Не ме би и свърча то като мишле. А после добави със същото старческо хриптене, което бе чул преди малко. Тя не е за теб, о, не! Демоне! Зъбите ми ще скочат към гърлото ти, един по един. Виждаш ли този нож в ръцете на дъщеря ми? Изпил е живота на хиляда врагове. Около единия му глезен беше вързано въже, кожата отдолу бе раздрана ужасно. Всички стави го боляха и това го доведе до някаква хипотеза. Аз съм в проклетото вранско гнездо. Вързали са ме и са ме вдигнали кучите му синове. Присви очи към момичето. Ти си бе на младата. Тя се дръпна оплашено. Спокойно де, няма да ти направя нещо. Аз съм е Манси Ризи. Манси Карака. Някои неща човек не може да избегне, колкото и да е късметлия. Кикот късметлия. Наед изгодна заплата, да. Сигурен доход, цивилизовани господари. Че то жена ми би трябвало да танцува на могилата в задния ни двор в печалния мол. Децата ми най-после са безглисти, с чисти, лъснати с восък зъбки и всички други модерни удобства. Да, лошият ми късмет отдавна приключи, мъртъв е като повечето хора, които познавах тогава то млъкни. Пироните са се измъкнали, глупако. Духове се развихриха, ридаещи призраци и привидения, но един расте, да, над всички други. Сграбчват ногтести ръце. Пленени душио, чуй писъците им. Пленени, погълнати, а той расте. Надиплена мощ, а вътре, пласт след пласт, мрачна броня, неподвластна на прокуждане сладък в множеството му ноздри, е мирисът на смъртен живот, о, как ловува той сега, да натъпче всичко в пълната си с остри зъби олигавена черна и воняща паст. Я, чувам кършене на череп и кости дори сега. Умът ли ти е размътен, дете? Какъв е този глас на стара вещица, който тъй грешно излиза от младите ти устни? Бена, младата, примигна. Майка прошепна, тя и кимна към трупа. Тя говори, предупреждавате, да защо ме гледате толкова странно. Защо пренебрегвате ужасния и взор, така впитва вас. Сър. Бена, старата, ни предупреждава, има един долу. Най-ужасен. О, нямаме къде да идем. Емансипор ризи и Сунтя надигна се и започна да разхлабва възела на глезена си. Виж, за това си права, бе на младата. Няма къде. Разбра, че трябва да е много предпазлив с нещастното момиче, чийто ум явно беше превъртял, откакто беше затворена тук в този плетен кош с майка, умряла най-малкото преди седмици. Самотата се беше оказала твърде дълбока и момичето се беше удавило във врящия казан на лудостта бе старата отново се появи с внезапно оголени зъби на лицето на дъщеря си. Всички ще умрат. Освен мен и дъщеря ми, когато той дойде, изкатери се по мачтата и посегне в това гнездо, ще сграбчи твоето гърло, кръг. А ние ще гледаме как ще те издърпа през ръба. Ще чуем хрущенето на кокалите ти, гаргорането на кръвта ти, цопването на очните ти ябълки в устата му. Мислиш, че няма да ви подуши вас двете тукли. ли? Дъщеря ти със сигурност, живата и кръв, топлината на дъха и е най-сладкия магнит за немрящ. Аз ще я защитя. Ще я скрия. В прегръдката си, да. Емансипор се надигна с пъшкане и се подпря на ръба на коша. Може и да се получи. Желая и на двете ви дръпването на богинята. Колкото до мен, връщам се долу. Не. Чуй ги там долу. Лудост. А онзи дебне, пие дълбоко от ужаса. И сякаш за да потвърдят всичко описано от Бена Старата, отдолу изригнаха нови писъци. Съживени, удвоени, повтаряни. Пъклени, отчаяни, първични. Мачтата и вранското гнездо се разтресоха, блъснати сякаш от гигантски умрук. Резки, цепещи звуци. Една рея се изхлузи от хълките и изтрещя долу на палубата. Дъхна Гуглата, ахна Емансипор, вкопчил се в ръба, после се наведе и примижа надолу. По палубата пробягваха сенки, по-скоро кошмарни, отколкото реални. Близо до отвора на трюма лежеше проснато тяло. Нямаше и следа от онова, което беше ударило основата на главната мачта, но Емансипор успя да различи бели черти от разцепено по-надолу, почти светещи на фона на катраносаното дърво. Нещо ни не удари там долу, може би при стъпалото в трюма. Обърна се да предупреди Бена младата за риска и видя нож, полетял към главата му. Бяла светлина. Камбаните събли. Не можеш ли да чуеш проклетите камбани? О, Жено, какво направих пък сега? Красиво, това люшкане в кръг, толкова нежно, толкова кротко. Бърт смотал, чиято лява гърда беше бяла сфера, лишена от всякаква баграва великолепен. Разширяващ очите контраст с тъмната и кожа навсякъде другаде, откъдето идваше и името й. Подробност, която за жалост не беше толкова тайна сред екипажа. Колкото и се искаше на богове, заклещена на борда с всички тези груби моряци и малкото жени между тях, които бяха по-грозни от пъпчив жречески задник и добре, какво можеше да направи, пък и печелеше пари. Нали, пари, да, крайно полезни след като кой знае дали изобщо щяха да се измъкнат от това, от което се опитваха да се измъкнат. Тъй, че Бърт Смотъл не изпитваше особена охота да отвори очи. Особено при цялата тази врява близо до Фордека. А това разлята кръв ли беше, или просто ведроморска вода, потекла вече надолу по стъпалата, може би, е, добре, нямаше да е хубаво да се намокри точно сега, нали? Тъй, че все пак отвори очи. Надигна се и се озова с лице към кърмата, отворът към каютата бе леко вдясно от нея. А от него, над стъпалата, пред погледа и бавно се надигаше нещо мокро, слузесто и тъмно. Хаотично разпръснати малки, черни като маниста, очи по безформена петниста и неравна повърхност. Хлъзгаво, мокро, та, мокро-хлъзгаво, дращене и стържене като от малки ногтести крачета по дърваните стъпала, смътно шляпане, ето вече и пулсиращи органи, тръпнещи, под прозрачна, разливаща се като желе кожа. Половин лице под червено-синкава издатина, която можеше да е черен дроп, отсъклено око, което се впи в бърт смотал за миг, преди следващото надигане да изсипе цялото лице надолу и извън погледа й. Безразборни кичури, мазна коса, черна и права, руса и къдрава, кафява и начупена, всеки изникнал от парче кост, пришита към череп. А вежда ли беше това, което се вдигна над липсващо око, изви се всъщност над нещо, което можеше да е жлъчен мехур, сякаш жлъчните мехури са способни да гледат иронично и питащо, след като всички знаят, че жлъчните мехури могат само да се мръщят. А след това Бърт смотало съзна, че не просто сътворява това мляскащо и цвърчащо чудовищно създание от скромното си въображение. О, не! Беше истинско. А то вече се изливаше на палубата все едно, че толовището му се носеше на краката на стоношка и черните му лъскави очи. Вече беше сигурна, гледаха право към нея, изпълнени с страста на гладен гризач. А тези изпъкнали неща не бяха ли забати челюсти, които мляскаха и се лигаваха над розовите нослета, извити във всички посоки, но които се вдигаха да подушат въздуха, докато челюстите штракаха злокобни и малки. Тя проплака и запълзя заднешком по палубата. От привидението се стрелна мускулеста човешка ръка от съвсем неуместно място, а на китката и лъсна изпъкнала татуировка с подскачещи агънца. Втора ръка се изхлузи от нагънати органи и се показа татуировка на озъбен вълк. Ногти се показаха от пръстите, задраскаха по дъските и съществото се повлече напред като гигантски плужик, запълзял към буца прясна тор. А след това цялото толовище изпълзя навън като гигантски кошмар и се понесе напред ужасяващо бързо до писък, както доказа Бърт Смотъл с отворената си уста и гласни струни, които можеха да натрушат стъкло и тя се дръпна, залитна и пропадна в отвора на трюма. Търкулна се по стръмните стъпала и тупна тежко на пътеката. Звезди закръжиха пред очите й и се отнесоха на вихрушка в набъбващата черна паст, която след миг погълна и нея. Красиво, това люшкане в кръг. Капитан Сатер издърпа изпадналата в несвяст Мипъл до Фордека и я подпря там, Дългият меч беше в дясната й ръка в металната ръкавица. Кръв беше оплискала разкъсаните останки от блузата й. Да можеше само да иде до каютата си, да облече бронята и може би да вчеше набързо косата си, правеше го обикновено след секс, заради възможните възли, които можеха да закачат главата й за нещо, но вече беше много късно и съжаленията бяха загуба на време. Особено след като проклетият лич вече се издигаше от палубата и разгъваше твърде много крайници, с които вършееше между моряците и ги набиваше с ужасни крясъци през цепещото се дърво, през дубки, през които никой с ума си нямаше да си помисли, че е възможно да се провре тяло на голям човек, но ги беше натикал там, нали? И нито веднъж, докато напираше през изпадналата в паника тълпа, не беше успяла да стигне на време до жертвите в сумрака беше видяла достатъчно от този лич, за да разбере, че мечът и най-вероятно ще е безпомощен срещу него. Високи един и половина човешки бой, огромна издължена сплав от трупове, увита в изсъхнала кожа. Дозина, че май и повече ръце. Изпъкнали подобни назурли усти, изникнали от рамо, бедро, тил или скула плувнали в червени кръгове на мигащи очи, лъснали от безброй места. Всеки крак съчетание от много крака, всички мускули стегнати и възлести, като извити плитки, гръдният кош издаден напред като съндък, със здрава вълниста стена от ребра да се сече през това щеше да е невъзможно и тя го разбираше много добре. Дори забиване щеше да е избито. А главата? Главата на Абли ли беше това. Но, как искаше Сатер все пак да започне да сече тези проклети ръце, Уистър пълзеше пред нея и ревеше като насрано бебе. Колко бяха останали? Сатер се огледа. На фордека се бяха присвили десетина души. Шест зейнали дубки издишваха ужас около тях в почти правилен кръг. Предната мачта беше прекършена някъде долу, беше се кривнала на една страна и се поклащаше с всяко подухване на вятъра в малкото пляскащи като криле платна някъде горе. Ако ги удареше по-силен порив. Проклятие, защо Абли се бе оставил да го убият? Тази мачта просто трябваше да се вдигне и да се изхвърли, иначе щеше да натруши повечето от фордека, щом рухнеше. И в двата случая щеше да е неприятно, а като капитан, тя трябваше да мисли за такива неща. О, богове! Побъркала ли се беше? Проклет ли че деше екипажа й? Уистър, ставай! Дръпна гривната с ключове от колана си. Оражейната каюта до моята. Вземи хек -ърс. Хек. Зарежи превързването на гъст, той ще оцелее иди Суистър. Измъкнете се кирите. Съжалявам, капитане, нямаме секири, викна Уистър. Сатер го изгледа намръщено. Нямаме ли? Добре, вземете копия и канджи тогава. Нямаме. Какво има в уражената ми тогава, в името на гуглата? Не сте ли поглеждали? Сатер пристъпи към Уистър и мечът в ръката и потрепери. Ако бях, безмозъчна гъбо, нямаше да те питам, нали? Ами. Старият капитан Рбот държеше там личния си запас ром. Сатер заскуба коси. Накрая въздъхна и каза примирено. Добре, изнесете Рома тогава. Това вече е приказка, извика уистър, изведнъж оживен. Хайде, хек проклет дезертьор такъв. Няма време за губене. Двамата скочиха на главната палуба и се върнаха също толкова бързо. Лицето на Уистър беше бяло като гребен на вълна. Остата на Хек мърдаше, но не излизаше никакъв звук. Сатери израмжа, провря се между тях до ръба на Фордека и погледна долу. Нещо като купче на карантии в касапница пълзеше по средната палуба, току-що се беше измъкнало от отвора. Имаше десетки малки очи. И стотици къси мазни и мърдащи опашки. Ръце, части от лица, чорлави кичури косми, десетки и десетки малки штракащи челюсти. Беше всъщност най-тъпото чудовище, което бе виждала. Тя израмжа още по-свирепо, скочи на главната палуба, закрачи към съществото и с един свиреп ритник го натика през отвора за трюма. Последва хора от жалки писъци, докато налепата купчина плът пропадаше в мастиления мрак. Силен плясък долу и ново цвърчене, последвано от писукане, не можеше да е сигурна, а и не и пукаше. Обърна се рязко и изгледа с гняв Уистър и Хекърс, какво чакате? Долу в трюма, близо до предния отсек, Личат спореше със себе си. Души, оковани някога към железните пирони, които бяха забити в труповете им, сега пируваха в зловонната сплав от кръв и кости, която беше Личат. Светът беше месо и кръв, а за да си в света е нужно да се сътвори подобие на същото. Твърде редки бяха случаите, когато въздухът бе толкова наситен с магия, за да е възможно такова сътворение. Какъв късмет! За да си месо и кръв, трябва да поглъщаш месо и кръв. Основна истина – О, да! Къщата идентичност все пак устояваха. Всяка настояваше за правото си на мнение, всяка настойчиво държеше на правото си да властва над всички други тъй че гласовете цвърчаха от многото усти на лича, който стоеше сред разчленените полуизядени моряци, повечето от които вече бяха мъртви. Гласове, да, но един оставаше мълчалив, вечно мълчалив, докато спорът продължаваше да изпълва сенките с гъмжилото на някогашни същности. Търговска гемия. Е, трюмата е достатъчно голям и ако изядем всички моряци, какво пък, Величавото съединение на дух и плът би трябвало да се окаже повече от достатъчно, за да преведе това скромно корабче. Немрящ предприемач може да е идея за шега само на някой злонамерен, Бог заяви друга душа, стон на чакъл под крака и газещия думите безмилостно продължи. До там ли стигнахме след безброй поколения съмнителен прогрес? Твоето присъствие, майстор Балтро, е оскърбление. А твоето не е ли Истерга женски глас, стържене и още какво, ако човек вземе сладка женска реч и прокара по нея дърводелско ренде. ако такива неща са възможни. А защо не? Секаран те оправи отдавна, а ето, че пак си тук, вързан към нас, читавите хора като морално разпуснат абсцес. По-добре, отколкото Брадавица, крес на черодеят, който беше убит от Секарант в печалния мол преди много време. Надушвам смръднята ти, вещици Тритбур. Жертва на вбесени саламандри, никакво друго възможно обяснение за гадното ти присъствие. Ами ти, Вивисет. Секаран те тикна в гробница, толкова вардена, че и спомен за теб не се измъкна. Чето. Моля, моля, викна майстор Бълтро. Трябва да ви попитам всички, кой друг надушва собствената си плът някъде наблизо. Хора от гласове се съгласи приглушено през десетките усти на лича. «Знаех си», извика майстор Бълтро. «Трябва да намерим. Като знатен благородник проговори друг, трябва да наложа приоритет над вас останалите. Първо трябва да намерим мен». «Кой в прашното име на гуглата си ти?» «Лорд Сенхум от Печалния мол». «Родственик на самия крал». Аз също долавям близостта на някаква съществена част от мен на същия този кораб. Съществена? Е, това сто на сто изключва мозъка ти. Бих заложил на свинска зурла. Кой си ти? Възмути се лорд Санхум. Ще заповядам да те набият с Много късно, конте такова, вече ме набиха и преди някой от останалите да е попитал, не, не съм от печалния мол. Не познавам никого от вас всъщност. Не съм сигурен дали познавам и себе си. Пироните почна някогашният чародей, вивисет, но гласът на непознатия го прекъсна. Не съм от никакви проклети пирони, но се заклевам, че усетих, когато останалите пристигнахте. Включително онзи, дето отказва да говори, и този отказ вероятно е добро нещо. Не, мисля, че бях на борда много преди всички вас. Макар, че колко много не мога да кажа. Едно мога да кажа. Предпочитах мира и спокойствието, преди да дойдете всички вие. Защо ти невъзпитан сноп? Остави го, Тридбор прекъсна яви висет. Погледнете възможността, която имаме сега, Мъртви сме, но се върнахме и всички сме адски ядосани. Но защо? Попита майстор Балтрус немощен глас. Защо сме ядосани? Глупак. Как смеят други хора още да са живи, след като ние не сме? Не е честно. Нелепо неравновесие. Трябва да избием всички на борда. Всички. Да ги изгълтаме всички. Души зареваха в свирепо съгласие с тези идеи. Усни се загърчиха с различна степен на мускулен успех да изразят своята кръвожадност, омразата си към всички живи неща. Навсякъде по безформеното, ужасяващо тяло на личаости се зъбеха, ръмжаха, облизваха се алчно и хвърляха въздушни целувки смърт, като обещание в любов. В този момент нещо огромно изтътна надолу от отвора и ударът разтърси кила по цялата дължина. След това, в последвалата относителна тишина, се чу скърцане и штракане на челюсти. Това. Това нещо. Това нещо ни гони. Ужасено възкликна Вивисет. Сет. Надушвам далак, проплака лорд Санхум. Моя далак най-сетне мълчаливият, чието мълчание беше всъщност инстинктивно объркване от неразбирането на всички тези странни езици, благоволи да изрази мнението си за нещата. Зверският рев на джурлига подплаши душите и те се разбягаха през глава в студената плът и изтиващи кръвни жили по разнородното тяло на лича и замряха в безмълвен ужас. Несвързаните мисли на джурлига заблъскаха с яростта на буря. Яш. Дери. Бягай, Роди. Еждери бяга и роди. И се надигнаха нагоре едина ръце на лича. Кървави пръсти се извиха, готови да дърят. Жили се изпънаха като тетива на зареден арбалет. Съществото се извъртя срещу чудовищната твар, която пълзеше все по-близо по дървената пътека. А тя тегляше нещо след себе си. Нещо, което риташе и се запъваше с пети в дъските в трескава паника. Далакът ми, Извика отново Лорд Санхум: «Иска да ме изяде!» Животът е като ми да беше и казал веднъж бащай. Е. Години предсеждане на лайна, а после някой кучи син те отвори и те тикне в проклетата си уста. Край на приказките, скъпо бисерче, край на приказките, живееха край езеро. Цял живот баща й беше водил война с семейство Еноти за леговищата на Миди, вдигаше огради и поставяше мрежи и капани. И правеше почти всичко друго, което можеше да измисли, за да задържи животинчетата на страна от поминъка си. По интелигентност и груба хитрост обаче енотите надвиха стария тате, побъркаха го и го пратиха в гроба. Бърт Смотъл, която по това време имаше много по-мило име, се усети докато се взираше в безжизненото лице на баща си, цялото изкривено от последния гневен крясък, че размисля за бъдеще, съставено от войната, която беше убила таткой. Не можеше да се надява, че ще спечели в тази вечна връжда единственото й наследство. Що за живот беше това. Що за живот ли? Предсеждане на лайна, какво друго? Беше 15-годишна тогава. Събра малко багаж от колибата на прогнилите колове в калните низини дома и тръгна по пътя на раковините, за да измине за последен път маршрута до града Тол, където доскоро продаваха улова. Тол не беше кой знае какъв град. Вътрешната стена очертаваше скромния градец от преди 20 години, а колкото до новите сгради, които се издигаха извън укрепленията, е, никоя не беше на повече от два етажа вземи пръчка и я заби дълбоко в калта, точно докъдето стигат вълните в кротък ден. Върни се след седмица две и вече има могилка на носи, събрани около пръчката от едната страна и плитка дупка от другата страна. Ако не дойде буря да измъкне пръчката, купчината расте, а дупката бавно се запълва. Това беше град Тол. Каменът цитадела в средата за пръчка и бавният, равномерен поток от хора от околностите, трупащи се като тине около цитаделата. Десетина години злощастна война наложила вдигането на укрепления, а след това време на досаден мир, както войниците описваха всички дни, месеци и години, похабени в еднообразни упражнения и пазене на гранични земи, за които никой не даваше пукната пара. Нищо против нямаше да стане войник нямаше нищо против полупобърканите глупаци, с които служеше в отделението. Гъст хъп, биск флатър, сордит и орлик. И, разбира се, хек ърс, този, когато накрая взе в леглото си колкото от страст, толкова и от скука, макар че, и това си беше самата истина, най-добрият отговор срещу скуката си беше въргалянето, пъшкането и трескавата поход. Ами даде, Светът беше пълен с омъжени и иначе ангажирани жени, отекчени до смърт, след като очевидното решение беше пред тях. Лошо, че бяха загубили биск, Сурдит и уормли конази нощ. А може би всичко беше просто злополука, просто другата лодка се разцепи с пукот между вълните и засмука със себе си отчаяните викове на войниците към дъното, където отливът завлече всичко, което можа, със себе си в устрема си назад към по-дълбоката вода. И може би беше просто щастливото дръпване на богинята това, че останалите, с сатер и абли, бяха на по-голямата лодка. Тази с цялата плячка заплавала към Сънкърл, докато той опъваше въжетата на предната и задната котва сред кипналите вълни. И може би Сатер им беше казала самата истина за тази плячка. Монети на самия тол, сребро и злато, току-що изсечени и още не зацапани от нито една мръсна ръка. Да, в завързани турбие тях ги беше видяла, нали? Видяла и прехвърлила от лодката, през парилото и в очакващите ръце на Абли тежеста на богатство, толкова много богатство. А онова другото? Увитите в зебло обемисти тежки предмети, с издатини, изпънали сивата тъкан. Големи като идоли, на които да се кълнеш, не че град Тол имаше чак толкова много тъпи, богати храмове, като онези, за които беше чула от Биск, който беше живял в Корел и бе успял да се спаси от служба на стената, като беше продал братчето си. Огромни храмове с хиляди бедняци, хвърлящи последните си медници в големите купели, докато залитаха замаяни и отсъклили очи от десетките болести, които всеки сезон раздираха бедняшките квартали. Достатъчно богати, да, за проклети идоли и инкрустирани скъпоценни камъни по жертваните купели, тъй че изобщо не я притесняваше, че са ограбили онези ядящи човешки души и, ох, колко благочестиви мушеници, стига онези увити в зъбло неща да бяха това, но не бяха. Половината насечени пари на града, да, струпаната от грабежи плячка на псалтите, онази гадна сганна от тирани които управляваха кокошарника всичко това, за да купят услугите на онази прокълната наемническа чета, пурпурната гвардия, а защо им бяха потребвали. Обединението на цял стратем, о, да, с град Толо за нафука на столица, и край на всички връжди и търговски войни между проклетите местни владетели и соколните пущинаци, на засади над кервани с кожа, за да ги изгорят просто, за да бъде накаран нечий съсед да мре от глад, Бебета, старци и всичко помежду им. Наемници, да, за да наложат досадния мир. Представи си тогава да пристигнеш на брега, където ти е казано, че са слезли стотиците войни на проклетата пурпурна гвардия и да разбереш, че глупаците ги няма. Че са отплавали за някъде другаде и бързо при това. Е, и какво? Да обърнеш и да откараш всичко това обратно. Сатер имаше по-добра идея, да. Може би по-добра. Може би Бърт Смотъл вече не беше толкова сигурна сега, затънала с глава, рамене и поне една гърда в кошмарно кълбо от шляпащо, мляскащо, дишащо, цвърчащо, пъшкащо, мигащо-изяпащо и пулсиращо. Нещо. Затънала, да и повече. Слята. Споена. Всеки дъх беше лигало вдишване на светла студена течност. Въздух. Не, не беше въздух. Слюнка. Може би, но слюнка, наситена с всичко във въздуха, което пази хората живи. Кръв. Не, твърде рядко беше. Твърде студено. Очите са отворени и виждат червено и някакви пулсиращи артерии или вени. Вече не мигат дори, след като друга течност, жълтеникава, може би, но тънка като клепаче над змийско око, пазеше всичко да не засъхне. Затънала. А чудовищното нещо се влачеше напред и влачеше и нея след и със себе си. Тя се мъчеше да стъпи на краката си, за да може да се изправи, но подозираше, че невъзможно никога нямаше да може да вдигне това проклето нещо, дори да го хване, така му ли да се изправи с него. О, колко противен начин да умреш! Колко противен начин да останеш жив всъщност! Мъртва щеше да е добре. Да, наистина добре. Вероятно незабелязан от никого, Бочелайн се появи на средната палуба и намери мече си забит на криво в парилото вляво от него още една педя и скъпоценното оръжие щеше да е изхвърчало през борда. От червеника черното желязо капеше кръв. Той го издърпа, спря и се обърна към кармата. Нещо. Обзет от любопитство, Бочелайн изкачи стъпалата на кърмовата палуба. Никой не беше застопорил руля и грамадното колело се въртеше на където му скимне. Намръщен и искрено възмутен от това моряшко безхаберие, той продължи напред, спря до парилото на кърмата и се загледа над сумрачния червен път. Пурпурни въртопи, пурпурни отблясъци, дирята зад кораба безразборно накъсана. Забеляза в далечината леко издута вълна, а след това и вадичарското въже, затегнато на перилото тегляха след себе си стръв не особено разумна идея предвид обстоятелствата. Дело на Корбал Броуч, очевидно. Бочила им поглади замислено брадата си. Усети някаква суматоха на носа, обърна се и присви очи. Личът отново беше ударил безумният глад на Джурлига, зацапваше всяка душа с отчаяната си нужда. Недоразуменията бяха вечното проклятие при немрящите. Макар, че при този напор на сурова сила, Кипяща изтеченията на това море, дори недоразуменията можеха да придобият определена. Овеществена истина. Личът поглъщаше. И с това нарастваше като маса и сила. Изключително любопитна еволюция, дори вероятно уникална. Несъмнено заслужаваща по-осърдно проучване. Крясъкът на последната жертва заглъхна рязко, глухо изтътване като от басова струна на лира го накара отново да се обърне. Въжето се беше опънало доказателство, че нещо се е закачило на куката. Акула. Може би. Въжето изведнъж се отпусна. Скъсано. Най-вероятно. Видя зад кораба гръбни перки понесоха се бързо и после завиха на страни десетки и десетки. Една от акулите изкочи на повърхността малко зад кърмата. Беше две трети колкото сънкърл. Изви се, за да избегне сблъсъка с кърмата, след което се хлъзна по край кораба и окото й, голямо колкото щит, за миг блесна. След това акулата се гмурна и се скри от поглед. Акулите бягаха, осъзна Бочелайн. Е, да, тези води гъмжаха от Денраби. А и онова там отзад, едно от гигантските сегментирани чудовища, вдигнало огромната вълна. Невероятно бързо беше, отбеляза той. Догонваше дори акулите. Отново се почеса по брадата. Лицето на гъст хъп беше увито с марля точно под очите, а цялата му глава беше стегната в дебела превръзка и от слънцето бял плат беше зацапан от три тъмно-червени петна, едно в центъра и две отстрани, повече или по-малко на същата височина. В главата му нахлуха шумове, свърчене и штракане на челюсти от едната страна, кипяща завихрена вода от другата. Това беше преодолимо, или поне така реши, но точно тогава от към страната на водата се разнесе опустошителен пукот, а след него дойде неимоверна, непоносима болка. Внезапният удар беше с такава сила, че той си прехапа езика и устата му се напълни с още повече кръв. Беше коленичил на фордека и гледаше обвиняващо всички останали. Всички му се подиграваха със съвършените си лица, с розовите си носове и прелестните си уши с цвят на сепия. Но сега се свлече на една страна и се свина кълбо, защото агонията го прониза през едното ухо, което на всичко отгоре вече го нямаше. А после болката захапа ужасно и другото му липсващо ухо и мамка му. Това наистина беше, може би най-гадната нощ в живота му. Хекърс допълзя до него. Държеше нож и гъст се дръпна оплашено. Идиот: Няма да те коля, за защита е, отлича. Богове, не си ли на тъпка вече търбуха? Вишия и Мипъл, чак сега се появи, пропусна цялото забавление, нали? Както и де, дойдох да ти дам това. И вдигна другата си ръка, която стискаше глинена делва. Ром. Капитан Сатер удари още една глътка и хвърли празното шише през борда. Зачуди се откъде бе започнало да се обърква всичко. Кражбата на няколкото статуи сеч Келин сигурно беше лоша идея при всичките онези приказки за ужасните проклятия, кражащи около проклетите неща. Намерили ги бяха заровени в спретната малка редица под останките от основи на улица, стой страна, точно зад цитаделата на Тол, грозни клечащи фигури от някакъв чуждоземски беширено бял мрамор, отдавна зацапан и наклепан от едно-две столетия кухненска смет и дворцова мръсотия. Безизразните мършеви лица изглеждаха още по-смразяващо с черните си железни очи и черните железни зъби неподвластни сякашно опустошението на ръждата и с странните си крайници с твърде много изпъкнали стави, Двойно огънатите колене и издадените напред капачки, издължени хищни пръсти и, най-странното, железните нашийници, стегнали тънките им вратове, сякаш шесте същества са били домашни любимци. Дворцовият маг, който ги нарече Сеч Келин, каквото и да означаваше това, ги поиска веднага и самата Сатер се оказа между нещастните глупаци, които трябваше да ги домъкнат до бръмчащата като кошер аптека на мага, кацнала на върха на самотния градски хълм. Седмица по-късно беше помогнала да ги върнат в цитаделата, долу в подземията, в един неизползван склад, затворен с нова желязна врата, по която магът вряза толкова много защитни глифове и знаци, че когато приключи, тя заприлича на сплескано сврачи гнездо. Скоро след това горкият чародей полудя, но и да имаше някаква връзка, никой от официалните лица не искаше да говори за това. Сатер не беше единствената, платила за пречистващ ритуал в храма на Солиел зад кладенеца чиста вода, всеки друг войник, докоснал онези статуи, направи същото, с изключение на Ефрейтор Степ, който, докато чоплял носа си свърха на камата си, спрял пред една врата и тя изведнъж се отворила сама и натикала острието в мозъка му удивително, че камата изобщо беше намерила мозък, честно. Но след това нещата общо взето се бяха успокоили и те като че ли бяха избегнали проклятието, ако имаше такова. А че магът се удави в един купел със сапуна на водае, той си беше побъркан, тъй че не беше голяма изненада. После някакъв умник реши да ги подарят на пурпурната гвардия. Гвардейците без друго бяха много навътре в магията, както разправяха. Но може би, чудеше се сега Сатер, не е било толкова за подарък, колкото по-малко благородното желание да се отърват от гадните неща. А след това тя взе, че ги открадна. Защо? Що за безумен импулс я беше прихванал тогава, като някоя костелива ръка за гърлото. Трябваше да заминат през борда, да, направо през борда. Дали пък тък му проклятието не беше съживило лича, трябваше да се отърве от тях. Сега, преди да е станало прекалено късно. Някъде отдолу изригнаха писъци толкова ужасни, че дори с и отрома кръв стана ледено студена. Последва грохот, сякаш две огромни толовища се блъскаха едно в друго и целият кораб се разтърси. Нови писъци и удари, нанасени с дивашка сила и ярост. Сатер се огледа намръщено и видя трима моряци. Бриф. И ти също, Бриф. И ти, Бриф, вие тримата, бързо! Това е ключът ми от склада. Да слезем долу, писна единият. При кармата. Там всичко е кротко. Има шестовити статуи, искам ги тук горе, ясно, горе и през борда. Бързо! И изведнъж някой се извиси над нея. Висок, изгърбен, с отпуснато закръглено детинско лице. Взря се в нея. Облиза дебелите устни под светлите, малки като маниста очи. Стато ли? Бриф помощник готвачът погледна бриф помощник дърводелеца, после отново извърна очи към подсмърчащата бриф плетачката на въжета, чиято оранжева гривеста коса беше странно разрошена и кривната на страни. Видя ясно изписание на лицата им, ужас сигурно и на неговото беше изписан същият. По стъпалата пред тях слизаше по-страшният от двамата пътници. Трима, ако се броеше слугата, но никой изобщо не броеше слугата. Онзи грамадният с кръглото лице, дебелите устни и тънкия глас. И изобщо не изглеждаше оплашен, което означаваше, че е побъркан. Ескортът им до трезора огромният шумолящата дълга ризница под дебелото черно на метало, спухкавите бели ръце. Сплел пръсти пред корема си, сякаш е някой проклет, просещ монах или нещо такова. Всички ще умрем. Освен, може би, той. Винаги става така. Тези, дето командват, винаги оцеляват, а всички останали умират. О, той ще живее, както и готвача, защото никой не обича да готви и точно там е работата. Готвач е поет. Да, наистина, поет. Сигурно, колкото че Гуглата не е готвач, само да го биваше в поетичните работи. Не може да пее, не може да свири на никакъв инструмент, не може да направи рима, защото римуването, нали, е под достоинството му. Сънувах го това, това от сънищата. Огромна армия в поход. И всичките бойци посечени в коленете, което беше много странно, защото бяха пехотинци. Да, готвача ще е най-последният, със сутрешния химн на Боламача, който сипва в купите. С помпозното лице и стъпата ритмична реч, все едно изливащият се буклук от думи, изкашлени от гърлото му, е нещо много дълбоко, а бе, чел съм аз поезия, о, да, ай съм слушал много. Казвана, пята, мрънкана, гаргорена, мучана, подсмърчена, викана, шепната, плюта. Тъй де, кой моряк не е слушал? Но какво ли знаем ние? Не е за нас повдигането на веждата над студеното алчно око, о, не. Ние сме просто слушателите, газащи през някаква сутеньорска психологическа травма, докато идиотът е зяпнал в огледало, целият любов омраза, Целият словесно наниране, а ние сме тези, които, щом дойде времето, щом дойде, ха, които трябва да ахкаме и да кършим таз в лингвистичен екстаз. Е, добре, готвача може да си лъска проклетия черпак, сещаш се какво имам предвид. Бриф, помощник дърводелецът го сръга в ребрата. Дай по-бързичко. Млъкни да изръмжа бриф, помощник готвачът. Не виждаш ли, че бързам? И заслизаха по стръмните стъпала към Трюма, където обитаваше ужасът в носовия отсек Сиреч. И тримата моряци или двама моряци и една морячка, която всъщност беше моряк, изведнъж изпитаха ужасна нужда да идат до нужника. Бриф помощник дърводелецът стоеше на стъпка зад бриф помощник готвача и на стъпка пред бриф плетачката на въжета, която ако плетеше въжета толкова зле, колкото косата си, сигурно щеше да е по-добре да служи на кораба като готвач, тъй като готвачът беше поет. Но пък без плетач на въжета нещата щяха да се разплетат, а това нямаше да е добре. И чуй как дращето нези демони близо до носа, ако точно сега се наведеше да погледне между краката си. През пролуката между стъпалата сигурно щеше да види нещо от онази рамжаща и съскаща битка. Но какво щеше да му помогне това, а? Нищичко. Просто бяха там горе, разбиваха скъпия корпус, млатеха дървото, дърпаха кълчищата и даряха гадни жлебове и сякаш разни рифове, пличини и затънали дънери, не бяха достатъчно неприятни. Тук си имаха два полудели демона, които нанасяха всевъзможни щети. Виж, ако дърводелеца си беше разбирал от работата, е щеше да е добре, нали? Но той беше глупак. Убиването му беше дар за света. Странно обаче, как неговият смъртен вик сякаш развихри всичко, което беше станало след това, и сега навсякъде имаше мъртви, и виж там, онова не беше ли Абли Дръдър, неговото тяло поне, седнало ей там, малко зад стъпалата. Седнал все едно, просто чака главата му да се върне. Изглеждаше шантаво, преобърнат така, а онова, което се биеше в тъмното понатам, е, за щастие беше трудно да се види какво е. Проклет да си, бриф и съска бриф плетачката на въжета. Какво се бавиш? Лайното ли си дъвчеш? Една дама не бива да се изразява така просташки отвърна бриф, изправи се и побърза да догони бриф помощник готвача. Трябваше да вземем фенер гигантският евнух вече беше долу на пътеката и не изчака учтиво моряците да го настигнат, а ми просто се запъти към склада при кармата. Брив помощник готвачът изобщо не трябваше да дава ключа на тоя шанта в плешивец. Бриф помощник дърводелецът пък можеше да го спре. О! Стъпваш ми по краката, жено. Някакъв тип без глава седи зад мене, тъй че дай по-бързо, бриф изобщо не ти обръща внимание. Гледаме в гърба, готова съм да се закълна. Не е той. Ако се обърнеш, ще видиш, че няма с какво да те гледа. Няма глава. Виж, ние жените ги разбираме тези неща. Когато някой те оглежда от глава до пети и от всякъде. На кораб е по-лошо, даже с всичките тия лечи. Личи, не лечи. Все тая. Все едно, след като съм единствената прилична женска на борда, зяпнала е само мен. Кой това? Държиш ли да разбереш? Не, питам само от любопитство. И може би от ужас но си струваше човек да е учтив с жена. Дори да е жена, чието гърди подскачаха като коркови шамандури на вълна. Евнухът беше спрял пред вратата на трезора. Бриф, бриф и бриф се струпаха зад него. Дали е добра идея? Попита помощник готвачът, що ме внухът пъхна ключа в ключалката. Ох, въздъхна плетачката на въжета. Ключът се завъртя. Ключалката и Дали е добра идея? Попита отново помощник готвачът. Сеч Келин бяха достатъчно лошо нещо. Но Сеч Келин с омагиосани на на вратовете наистина вещаеха зло. Хомункулуси един вид, Сеч Келин бяха създания на джагът, Моделирани, както казваха малцината, с достатъчно авторитет, за да изразят мнение по подобие на някаква древна раса демони, наречени Форкрул Асел. Бели като кост, с твърде много колене, глезени, лакти и дори рамене. Като перфекционисти от най-лошия тип, джагатите бяха успели да изобретят вид, който се размножаваше сериозно. И накрая, още по-типично за джагатите, те почти се бяха самоунищожили и бяха оставили омразните си творения свободни да правят каквото намерят за добре, което на практика означаваше да убиват всичко, което им се мерне пред очите. Поне докато не се появи някой могъщ, който да ги напердаши и да окове жизнените им сили, а след това може би да ги зарови някъде, където никой никога да не ги безпокои, да речем под някоя лошо направена улица в бързо разрастващ се град. Достатъчно могъщ магиосник можеше след това да съживи духа на такива същества, можеше дори да ги обвърже към своята воля за нечестиви и злонамерени цели, разбира се. Може би точно това бе направено с шестимата Сеч Келин, които сега бяха на кораба. Но всъщност изобщо не беше това. Беше много по-лошо. О, да. Някой чародей делегират човек винаги може да разпознае чародеите, които го правят, по начина, по който си седят в кулите си ден и нощ и кроят зли планове за световно господство. Някой друг чисти подлогата обаче. Чародеите, които не делегират, изобщо нямат време да мислят за черен век на тирания, още по-малко да правят каквото трябва, за да го постигнат. Чиниите се трупат, както и прането. Топки прах се събират и заговорничат за узурпация. Катерици подскачат по покрива и понякога се завират в стените, откъдето не могат да се измъкнат. Тъй че умират и след това се мумифицират. Мизанкар дръбъл от Джант, град на Стратем, който се беше разпаднал на прах преди столетия и чието присъствие дори не се и предполагаше от хорицата на пристана Джатем. Ново поселище няма и на 3000 крачки надолу по същия бряг та Мизанкар дръбал от Джант, който беше някога, и това беше признато от всички, които отдавна вече бяха умрели. Най-ужасен чародей, факир, заклинател, чудотворец и грозен при това Мизанкар дръбал от Джант, да който беше вдигнал шпил от назъбен от черен лъскав камък само за една единствена нощ посред бушуваща буря, тъкмо поради което всъщност нямаше нито прозорци, нито вратае. Кулата беше висока до коленете и широка само колкото за един крак, сякаш имаше някакъв смисъл в това, след като Мизанкар беше и висок, и дебел, тъй че всички, които вече бяха умрели, решиха, че трябва да е вдигнал тази кула отвътре навън. След като горкият глупак свърши натикан там, и Гуглата знаеше само какви ужасни планове кроеше вътре, което напълно оправдаваше трупането на всички тръни, цепеници и прочие и опичането на злия чародей като орех в черупка мизанкар дръбал от джант. Да, той беше магиосник, който делегираше. Като хрътки, нуждаещи се от господар, Сеч Келин бяха претенциозни слуги. И като такива, работата по обгрижването им беше на пълно работно време и не особено забавна. Мизанкар Дръбъл, който всъщност беше дребен чародей с нещастната склонност да опитва ритуали, твърде могъщи за да ги държи под контрол, един от които доведе в битка с подценена немряща катерица до ужасяващо изригване на разтопена скала, която се издигна около него, докато стоеше в жалкия си защитен кръг, сътворявайки по този начин кула затвор, от който така и не можа да се измъкне, но Мизанкар Дръбъл, който беше достатъчно разумен за да делегира, и който за щастие разполагаше с шест демонични слуги, омразно сътворени от някой нещастен джагът, разбрав конвулсивен миг на яснота нуждата от могъщ, за предпочитане огромен, демон, който би могъл да поеме бремето на властта над Сеч Келин. В най-амбициозната и сложна магия на своя живот, Мизанкар призова такова същество и естествено получи много повече от онова, за което се безпазарил. Древен, почти забравен бог всъщност. Битката на воли се беше оказала жалко кратка. На мизанкар дръбъл от джант, пред последните му няколко дни живот, преди селените да го опекат жив, бе възложена задачата да чисти подлогата, да плакне чиниите, да изтисква прането и да гони прашни топки на четири крака. Боговете, дори повече от чародеите, разбират от делегиране. Прочие, историята за последвалите приключения на този бог и за всичко свързано с сеч, келини и съкрушителните бедствия, довели до тяхната кражба и заравянето им в онова, което един ден щеше да стане град Тол, е разказ, полагащ се на някой друг, в някое друго време. Същественият детайл е този – Богът идваше за децата си. Замаяни почти побъркан от пулсиращата болка в многобройни места по главата, Емансипор Ризи, Сиреч Манси къръка – заползя на четири крака и спря, когато всичко се завъртя в продължение на няколко десетки мига. Беше притиснал лице в мократа стена на коша от плетена тръстика, но извъртя очи така, че лявото се втренчи в бена младата, присвита срещу него и вдигнала нож да не би той да се хвърли върху нея с убийствена цел, но това, разбира се, едва ли беше вероятно. Всъщност можеше да се хвърли, но ако го направеше, щеше да е за да избълва каквото бе останало от съмнителната вечеря на готвача, а мисълта за това, макар и приятна на едно равнище, запулсира и изчерепа му с предупредителното ехо на настръхваща болка. Не, подобен взривен израз на вътрешни чувства изискваше твърде много действие. Той затвори очи, след което бавно се надигна и подаде глава на топърпания ръб на коша. Примига старателно и осъзна, че гледа към кармата. Още ли беше нощ? Богове, щеше ли изобщо да свърши тази нощ? Огромно черно петно затулваше всичко над мътните кипнали вълни. Денраби изригваха на повърхността от всички страни по-бързи от който и да е кораб. Проклятие никога не беше виждал гигантските чудовища да се движат толкова бързо някъде долу продължаваше да се вихри бой. Трусовете разтърсваха с грох от кораба и тресяха мачтата с всеки удар по корпуса. Във водата се надигна огромна вълна, точно зад Сънкърл. Набъбваше, надигаше се и се извисяваше все по-близо. И Емансипор Ризи видя господаря си Бочелен, застанал разкрачен малко зад кърмовото перило и впил очи в прииждащата вълна. О, каза Емансипор Ризи. А после две огромни люспести ръце изригнаха от разпенената вълна и се натресоха струшаща, съкрушителна хватка върху парилото. Дървото изпръщя под дългите извити ногти, а между двете ръце изникна гигантска издължена глава на влячуго с със лапаст. паст. Целият кораб залитна, подскочи и сякаш се олюляно съд се надигна високо, щом чудовището се покатери на палубата и всичко това цялата гледка със съществото и Бочелайн, който вече скачеше напред и мечът блесна връхлетя бързо към Емансипор, щом вранското гнездо и мачтата, на която бе закрепено, се люшнаха надолу. Нещо се блъсна в гърба му и изби всичкия въздух от дробовете му, а след това едно мършево стенещо телце се претърколи отгоре му и във въздуха плъша коса и мятащи се ръце и крака и Емансипор се хвърли напред и се пресегна внезапното издигане на носа за покити лича и безформеното дете надолу и те рухнаха върху дъските на пътеката над кила. За нещастие на издънката от свръхестественото раждане на корбал брожличът се оказа отгоре. Съкрушителен сблъсък, пукот на всевъзможни кости, включително гръбнак, и щом гръдният кош се огъна, всичко незакрепено вътре в това чудовищно тяло беше мощно изхвърлено навън течности заплискаха във всички посоки и накрая тялото изтръска триумфално, като страдащ от запек след мощен напън, горната половина на тяло, доскоро заклещено в мътния мутинест свят. Като кашляше и пръскаше парцали с лузеста флегма, Бърт Смотъл се измъкна и пропадна между корпуса и натрошената дъщена пътека. Аличът се надигна от протеклата мърша на противника си и вдигна победоносно юмруци и, и глава, сякаш се готвеше да нададе вой на напълно неоправдано ликуване. Но дори и най-тъпият схолар знае, че силите на природата неотменимо са подчинени на определени закони. Това, което се гмурка надолу, на свой ред се издига нагоре. Най-малкото това, което плава в моретата, го прави, просто е така. Тъй, че подът се надигна рязко и изстреля лича право нагоре друг такъв закон, позволяващ изобретяването на разни неща, да речем, като катапулти. И разяданата до кокъл, смътно напомняща за Абли дръдър глава, защото Личът беше твърде телесен, в момента се натресе като таран през дъските на Фордека и се заклещи. За миг, заслепен от удара, Личът не можа да проумее внезапните викове, които го обкръжиха. Ритни го. Ритни го. Ритни го. И няколко бутуша с твърди носове заблъскаха по главата на лича от всички страни. Трошаха с кули, чело, максила, мандибула, предна кост и слепоочие. Ритаха, ритаха, ритаха. А след това един бутуш се натресе в зеналата забата уста на лича. Тъй, че той захапа. Щом жасяващото същество отхапа половината му стъпало, гъст хъп нададе вой залитна назад и падна на палубата. Пръстите на крака му, които вече липсваха, хрущяха в челюстите на лича, мръсните ногти пръщяха, докато още и още бутуши блъскаха по смачканата, вече безформена глава. Сдъвка ги, да, както беше сдъвкано едното му ухо, а другото помляно почти до нищо и той вече чуваше само капещи течности, а колкото до носа, ами той миришеше тиня. Студена солена мазна тиня още малко и щеше да полудее. Някой се свлече на колене до него и той чу как ми пъл извика. Натика си крака право в лайната. А после се разсмя, а бе тя освен грозна си беше и луда. Като ръмжеше и дъвчеше, личът се отдръпна от блъскащите бутуши обратно надолу през дупката и след като примига с едно от все още работещите очи, зърна за миг нещо смътно, което беше бърт смотъл а тя, след като бе измъкнала късия, мечна Абли Дръдър се хвърли напред и широкото острие потъна дълбоко в гърдите на лича. Съществото изкрещя, отблъсна жената с половин дози на ръце и тя отхвърча. Хлъзна се и рухна. Личът изтръгна ненавистното оръжие и го захвърли настрани, след което настъпи към омразната смъртна. Спря за миг, понеже нещото, което дъвчеше, заседна в гърлото му. Той се закашля, после измъкна пихтиестата маса от кожа на бутуш, месо, кокъл, ногти и, колкото и да е тъжно, косми. Последва още по-голямо унижение, когато съществото тръсна глава и долната му челюст се откърти и тупна в краката му. Ревът, който изригна от останалата само с горна челюст глава, беше по-скоро хъхрене, но си беше ужасяващо, ако питаха Бърц Мотъл, и тя изпищя и запълзя назад по пътеката към кърмата, където отгоре, от трезора, ехтяха звуци от свиреп бой. Дългопръсти ръце, спровиснали от тях, късове месо се вдигнаха заплашително и личът пристъпи към нея. Панически протегнатата ръка на Емансипор Ризи улови бе на младата заглезена и спря стремглавия и полет към гигантския демон, който дращеше по кърмовата палуба. Слугата изпъшка, след като тежеста на момичето едва не изтръгна ръката му от ставата, а след това, щом тя се люшна право надолу, чу тупването на челото и в мачтата и пукота на ръцете и в горната рея. В този момент корабът отново се гмурна с носа надолу и мачтата и вранското гнездо се люшнаха право напред. Нещо се натресе в гърба на Емансипор и изсъхнали кокалести ръце го заудряха по главата. В следващия миг корабът се изправи и Емансипор залитна назад и повлече Бена младата отново нагоре. Изрога и шибна с лакът костеливия труп, който го беше нападнал. Лакътят се забив със сухрената гръд, дранчащата турба кокали отхвърча назад и през ръба. Гъст хъб се превъртя на гръб и видя връхлитащата от нощното небе право към него мъртва вещица. Изкрещя и вдигна ръце, тъкмо, когато ужасното същество се натресе върху него. Чворест със сухрен пръст се заби в лявото му око и гъст чу едно плек, като от смачкано гроздово зърно. Закрещя и заблъска с ръце нападателката си. Пое си дъх и устата му се напълни с трошлива мръсна коса. Уби го! Изрева нечи глас на ръба на истерията. Уби го! Уби го! И няколко бутуша заритаха, Замлатиха безогледно мъртви кости или живи, все едно. Убий го! Мъртво е вече! Убий го още! Светлината изригна внезапно, щом един бутуш се натресе в черепа на гъст, а после мрак. Вътре в трезора, о, да! А зад тях стена от десетки стръмни стъпала. Корбал Броуч пристъпи вътре, спря, за да огледа, направи нова крачка и видя оселите пода дрипи зебло. Бриф, бриф и бриф се струпаха зад него при свити, зашепнаха и поне един изкин тя. Сеч Келин нападнаха от всички страни. В един момент мрак и тишина, в следващия взрив от хаос. Камени умруци заудряха и тримата, бриф се разхвърчаха във всички посоки. Още и умруци заблъскаха по Корбал Броуч и грамадният Евнух изпъшка изненадано. Започна да отвръща. Мъртвешки бели тела се разхвърчаха и се натресоха с пукот в извитите стени. Бриф-помощник-готвачът видя как шесте демона се нахвърлиха върху Евнуха. Точно както трябва, нали той е шефът, след това зърна неподвижното рухнало тяло на друг Бриф пропълзя, Сграбчи го за глезените и задърпа Бриф-Бриф плетачката на въжета на страна от колосалната битка в центъра на помещението. Бриф-помощник-дърводелецът изведнъж се озова до Бриф и хвана единия глезен на Бриф. Ей, съска Бриф-помощник го твачат. Косата на Бриф се отпра. Ей, това не е Бриф, това е горбо. Той е, ами... Сопна се Бриф-помощник го твачат. Всички го знаят. Аз не знаех. Помощник го твачат спря. Невъзможно ти спас него. Само веднъж. И беше тъмно, някои жени обичат да. Стига, помогни ми да го извлечем от тука. А паруката? Какво паруката? А, нищо. Трудно беше да се каже кой печели. О, не, лесно беше. Корбал Бруч го млатеха на пихтия. Удивително, че все още стоеше на крака, но беше добре, че стоеше, защото докато стоеше, демоните не даваха пет пари за тях, а само да се измъкнеха навън и щяха да са спасени. Щом главата на съществото, Бог се показа над парилото, Бочелайн пристъпи напред и замахна с меча. Острието се натресе в муцуната и при удара устата изплю нещо. Въже, кука и ухо, гигантска ногтеста ръка замахна странично да помете Бучалайн, и той не успя съвсем да я избегне извитите ногти задраха тежката ризница и черни брънки затропаха като градушка по кърмовата палуба. Той посече отгоре и усети как желязото захапа дълбоко в китката и преряза поне една от костите. Богът изким тя. Бочелайн зърна само за миг другата ръка, замахнала отгоре точно над него, тъй, че вдигна меча да блокира ход, не особено пригоден, уви, срещу връхлитащата мощ на Юмрука. Той беше като наковалня, пусната от покрива на сграда. Грохот. Изпращя дърво, Юмрукът се натресе в палубата и Бочелайн изчезна от кърмата. И пропадна сред дъжд от трески в трезора. Един сеч Келин скочи към него. Бочелайн инстинктивно насочи меча напред да го спре и демонът се наниза на острието. Изкрещя и гърдите му се пръснаха като парче мрамор под каменарски клин. Крясъкът се чу горе и богът изрева и започна да даре каквото бе останало от кърмовата палуба. Петимата останали сеч, Келин вдигнаха очи. Изригнаха писъци и изведнъж сеч Келин задращиха нагоре към разширяващата се дупка. Огромна ръка се пресегна надолу и хомункулусите се закатериха по нея като по дърво. От към вратата на трезора долетя какофони от писъци. Кървавата пихтия, на която бе станал Корбал Броуч, се надигна, тръсна глава, погледна за миг Бочелайн и излезе от трезора. Бърт смотал зяпна надвисналия над нея лич. Все още се опитваше да запищи, но гласът ти беше изчезнал напълно и тя вече колкото и да беше нелепо, издаваше звуци, буквално неразличими от тези налича. Бриф, бриф и горбо се строполиха в краката й. Облегчението на лицата им изведнъж преля в безумен ужас, щом видяха надвисналия застрашително лич такъв навик имат подлите чудовища да надвисват застрашително. В този сублимен момент, преди мига на смъртта, настъпваща с всяко конвулсивно стискане на толкова многото ногтести костеливи ръце, с безжизнено черните очи, подканещи към черна безжизненост, са само горната челюст и носовото хъхрене и хъмкане, което навярно трябваше да изрази победоносно ликуване в този момент. Да, личът отклони поглед от набелязаните си жертви. А Корбал Броуч пристъпи към него през изтръпналите от ужас крака на Бърт Смотъл, усмихна се и стисна с дебелопръстите си ръце главата му рязко извиване и остър пукот. После ново рязко извиване на другата страна и изкърцане. Още веднъж на другата страна и обратно, все по-бързо. Със сух хлип тялото на лича се свлече и тупна върху дървената пътека на грамада от крайници, чела, усти и прочие. Корбал Бруч огледа главата в ръцете си и се усмихна още по-широко и се обърна към Бочелайн, който се появи на прага и забърса треските от раменете си. Виж, изписука Корбал Броуч. Бочелайн спря и каза. Виждам. Корбал Броуч пъхна главата под мишницата си, отиде до стъпалата и се заискачва. Емансипор Ризи надникна отгоре към потрошение сънкърл. О, Проклетият кораб все още се носеше над вълните и това все беше нещо. Гигантското влечуго и белите му котрета се бяха махнали, изчезнали бяха в окаяните водина на край смеха. Капитан Сатер беше пияна, изпружила крака и подпряла гръб на стъпалото към носа, а готвача бе до нея и редеше някакъв безобразен декламаторски буламач, чиято гениалност беше толкова възвишено дълбока, че само той имаше ум да я схване или поне се преструваше, че е схваща, което на този свят и на всички други беше общо взето едно и също, да. Видя как Корбал Бруч се появи от отвора на трюма с нещо под мишницата и хайде да налучкаме какво можеше да е то няма нужда всъщност, о, не, но все пак, а миг след това го последваха четирима подмокрени от облегчения моряци, а после и Бочелен, който не беше толкова стабилен на краката си, колкото обикновено. На изток небето избледняваше малко преди слънцето да бояди са вълните в кърваво-червено, но не беше ли твърде късно за това а. Хриплив глас се изкикоти зад него, а после каза: Мама направи каквото трябваше. Спасени сме, момичето ми, спасени, колкото може да сме, вече. Емансипор Ризи погледна през Рамо и въздъхна. Глупачки Изпъшка, хвърли последен поглед на Бена младата, прехвърли се през ръба на вранското гнездо и заслиза надолу. Корбал Броуч се появи за малко на палубата и после отново слезе в трюма. Излезе стотина мига по-късно, запахтян под тежеста на огромно безформено, подобно на мехур нещо, съставено от отпуснати плъши опашки и малки ноктести крачета, всички сгърчени скръбно в смъртта и от стотици безжизнени черни очички, нито едно от които не забеляза облещените моряци, докато Корбал носеше нещото към Фордека. А щом стигна там, откачи една кука, провери възела, наведе се, наниза грамадата месо на куката, изправи се с на я надигна и я избута през борда. Последва силен плясък и въжето се заразвива. Застанал малко встрани от моряците, които гледаха всичко това зяпнали, Емансипор Ризи погледна на мръщено господаря си, който стоеше до него. А, да лови риба с това! Бучала инкимна, после тупна слугата си по рамото Емансипор изохка от болка от дружески удар и рече. Мислиш ли, че един ден раба, колкото и да е пошторял в сезона на разплождане, би подминал такава сладка мръвка, господин Ризи? Емансипор поклати глава, че изобщо не мисли така. Бочела им се усмихна. Ще ни потегли на буксир известно време, да, и така ще ускорим пътуването си. Колкото по-скоро се измъкнем от подветрията на край смеха, толкова по-добре според мен. Не си ли съгласен, господин Ризи? Да, господарю. Само, че знаем ли на къде ще ни тегли? О, знаем, разбира се. Към мястото за сешаване на денрабите, разбира се. О! Стой близо до носа, господин Ризи, с изваден нож. Изваден нож ли? Разбира се. Ново дивашко тупване по същото рамо, за да срежеш въжето в точния момент. Емансипор примижа напред и видя как въжето се изпъна и се заразмотава надолу. Какво ще кажете да е сега, господарю? Държиш се глупаво, господин Ризи. Е, мисля, че е време да сляза да закуся, стига го че да благоволи. Да благоволи? О, да, господарю, сигурен съм. Чудесно! Гъст хъп отвори читавото си око и зяпна Хек -ърс, а той му се усмихна. А, събуди се, нали? Добре. Дай да ти помогна да се изправиш малко. Загуби повече от кофа кръв и трябва да ядеш. Готвача направи каша специално за теб, приятел. Без уши, без нос, без половин стъпало и с чупани кокали хубаво си се подредил. Кофа кръв. О, да, гъст. Повече от кофа, нали видях кофата. И Хекър спъхна лъжица Буламач в устата на гъст. Той се задави и едва не повърна, после преглътна, преглътна още веднъж и най-сетне се надигна да си поеме въздух. Хекър скимна и попита. По-добре ли си? Аха. Готваче е поет, хек истински поет. Такъв си е, приятелю. Разпръснати, не, ами за покитени като жалка смет, душите отново се оказаха затворени в железни пирони, набити в дърво. Казах ви, една търговска авантюра щеше да е по-добре измрънка майстор бълтро. Не съм готов за забвението, о, не ви висет! само да се измъкна и... Няма да се измъкнеш прекъсна го единственият глас, освен този на Джулига, който не беше свързан с Пирон и те вече го бяха слушали достатъчно, благодарим. Мъртви течения вече се врязват в червения път. Шансът ни е изгубен, завинаги. Кой, в името на гуглата, все пак си ти, тросна се вещицата Тридбор. Де да знаех. Добре, махай се рече Тридбор. Такива като теб не ги щем тука. Търговска авантюра. Нещо ми хапа да лака, проплака лорд Санхум. Сънкърл се виждаше добре през надрасканата кристална леща, полюшваше се разнебитен и самотен в морето. Огромният мъж, застанал на носа на безразсъдна мъст, бавно свали далеко гледа, Обърна се и огледа единайсете си братя и двете си сестри всички, включително сестрите, бяха високи и снажни и се усмихна. Благословени братя и сестри, спипахме ги. Четиринайсетимата се захванаха да приготвят оръжията си. Двоостри брадви, дворъчни мечове, един от които триръчен, благодарение на един свръхамбициозен, но не твърде интелигентен оръжеен ковач в град Тол, Ятагани, Боздогани, млатила и един много гаден на вид кривак. Броните блестяха на слънчевата светлина, шлемовете се наместиха върху дебелите здрави черепи. Няколко от мъжете запазили малко повече от обичайните белези за джакско потекло, имаха общити със сребро бивни. Около тях шетеше екипажът, всичките немрящи, тъй като това спестяваше нуждата да се хранят и поят, а и никога не спяха освен това а долу в трюма изтощени от глад зварове зарамжаха и зареваха и се заблъскаха свирепо в клетките си. Малкият псалт, най-старият в семейството и поради това негов водач, стисна оръжието си, с извита брадва в единия край и настръхнал от шипове боздоган в другия на дръжката, с червено беше написана думата Сатре, понеже малкият беше малко неграмотен, огледа братята и сестрите си и повтори. Спипахме ги. И отново се усмихна. Всички псалти се усмихнаха. Един немрящ моряк видя това и изпищя. Мотле Аго. Пъстрата. Бележка на преводача.